което ще продължи естествено няколко часа. Това означава, че ще го правим на почивки. Първият етап, който гледаме в момента, е това, че Артемис 2, астронавтите, които пътуват на кораба Орион, ще надскочат злощастния рекорд на Аполо 13. Мисията Аполо 13, както знаете, е имала ядове. В общи линии кораба им леко е експлодирал и те едвам са се спасили. За да се спасят, те са предприели такава маневра, която да ги завърти около Луната и да ги накара да паднат обратно към Земята, без да се налага да се включват двигателите, поне с минимални корекции на курса. Това се прави, за да се върнат по най-бързия възможен начин, след като са аварирали. И също така, аз имам зрители в стаята също, това не е проблем, че дишате и сте живи. Здравейте и на вас, макар се поздравихме преди малко, който сега ни гледа. Гледаме щупването на световния рекорд за най-голямо разстояние на хора, отделили се от Луната. Това до сега, все още 28 минути този рекорд ще се държи от Аполо 13, мисия, която е аварирала и се опитва да се прибере по най-бързия начин. И съответно е пътувала по траектория близка до тази на Артемис 2, защото Артемис 2 е мисия, която да тества кораба Орион с екипаж на борда. Това така или иначе би отнело няколко дни. Тъй, че защо да не ги пратим около Луната? Това е причината да не кацат. Това е тестова мисия. Това са тестови пилоти до някъде. Те са специалисти на мисията, имат и командири и така нататък. Но това е тестова мисия, която да тества кораба. И вместо го тестват в орбита около Земята, го тестват по време на окололунна обиколка. Тази окололунна обиколка, понеже предварително е планирана да се издигне над Луната и да падне обратно към Земята, поради тази причина, тя може да достигне до по-далечно разстояние от мисията Аполо 13. Този рекорд, макар че нас скриха таймера, ще бъде счупен след, може би, 26 минути. Така. Иначе, може да видим как протече мисията до тук. Гледам, че хората се таймват във въпросите. Ще задават въпроси, ама след няколко минути. Добър вечер на всички, които сега се включват. Пак казвам, гледаме щупването на световния рекорд за хора, които са отдалечили най-далече от планетата Земя. Той за момента се държи от Аполо 13, след 25 минути ще бъде победен от Артемис 2. Иначе как протече мисията до тук? Поради някаква причина цялото човечество реши, че е крайно време ние да се превърнем в водопроводчици и да се фокусираме върху една тоалетна, която дава ядове. На мисията има тоалетна. В момента има 10 тоалети в космоса, което се казва любопитен факт, който аз всъщност нямаше да разбера, ако всички не драматизираха за тази тоалетна, която се повреди на Артемис 2. Има 4 тоалети на Международната космическа станция, 2 на китайската, една в Шенджоу, една в Съюз, една в Дракон, които са закачени към тях и една на Орион. В момента има 4 пилотирани кораба, които са в космоса. Само на един има хора точно в настоящата секунда, другите са скачени към станции, хората слезат от корабите на станциите, но сме изпратили 4 кораба едновременно. Това не съм сигурен дали е рекорд, защото тези ниските полети на Blue Origin и на Virgin Galactic, някои хора ги броят, те се дигат за една цигара време над 100 км височина, което е меко казано смешно, но понеже хората ги броят, не съм сигурен дали това е рекорд, но за мисии, които са повече от 4 минути, това е абсолютен рекорд да има 4 едновременно извън Земята. Това, което наблюдаваме в момента е как корабът Орион се приближава към Луната. Обаче, понеже астронавтите имат много задачи, те не са там, за да са водещи на подкаст. Те говориха лично с мен и ме помолиха, може ли аз да обяснявам какво се случва, и това е причината, поради която аз се занимавам тази вечер. Ако не ме бяха помолили астронавтите лично, разбира се, аз ще да си почивам, но как да не откликнеш тези хора? На борда на мисията са 4 души. Това е по-голям кораб от мисията Аполо. За първи път 4 души пътуват до Луната и понеже в общини те вече стигнаха, те първо има се завъртят около нея, ама това е просто орбиталната механика, тя отнема време. Тъй като те в общи линии вече стигнаха до Луната, едно число, което беше константа за целия ми живот, че 24 души са ходили до Луната, днес се променя, става 28 и това за мен е много голяма промяна. И това е нещо, което мен ме разчувства сутринта, даже се просълзих на няколко пъти. Това е исторически ден и някои хора ми се подиграват за това, което е тъжно, защото аз съм се трогнал от нещо, взел съм нещо при сърце, пък на тях това не им се е случвало и аз искам да им се извиня за това, че съм ми дал за какво да завиждат. И все пак, да се фокусираме върху мисията. Това, което се случва в момента е, че астронавтите имат задачи.
Те имат най-различни задачи. В рамките на следващите 6 часа те ще трябва да картографират Луната, да гледат как се държи кораба, как се държат неговите системи, които, разбира се, са оптимизирани за обикаляне на Луната. Разбира се, това са датчици за разстояние, това са камери, които следят къде се намира Луната. По време на мисиите Аполо голяма част това е било ръчно. Включително по време на мисията Аполо дори се наложило, понеже компютър малко е сдал багажа, наложило се да гледат звездни карти и да се ориентират по звездите къде са, което е зашеметяващо. Разбира се, има такъв резервен вариант. Най-вероятно и астронавтите на Орион са способни да предприемат нещо такова, ако се наложи, но по-скоро няма да се наложи. Едно нещо, което е по-добро спрямо 70-те години, е, че компютрите ни са по-добри и най-вероятно няма да сдадат багажа. Обаче двигателите ни се горе-долу същите. И много хора питат, защо тази мисия няма да каца на Луната? Защо им отне на американците 54 години да се върнат? И всъщност, не забравяйте, те никога не са ходили на Луната. Тази мисия също е CGI. Всичкото това е измислица и е снимано в Холивуд. И даже го снимат в реално време. Това, естествено, са конспирации, които не са верни. Причината ние да находим на Луната като човечество е любимата за всички нас българите, традиционната корупция. Корупцията е причината за тези неща, защото това отнема много пари, ама наистина страшно много пари отнема. И където има страшно много пари, има и податливи към корупция обществени поръчки. Тъй, че това е причината. Човешката мизерия. Но двигателите са си същата технология. Разбира се, те имат подобрения, но подобренията са в рамките на проценти от ефективността. Не са примерно 12 пъти по-мощен двигател. Защо не изстреляме цяла панелка към Луната? Защото двигателите не са толкова по-добри. Те продължават са реактивни двигатели с дюза и продължават да горят същите горива. В случая за тази мисия водород. Но това не е важното. Да видим някой нещо питал ли е. Така. Честитим си какво става. Добре, в рамките на изминалите дни, той има доста поводи за честитене, в рамките на изминалите дни те са извършили няколко теста, за които говорихме в рамките на предишния подкаст. Един от тези тестове, който е бил успешен, макар че аз още не съм видял официално изявление от страна на НАСА, е това те да жужат. Аз по-подходяща дума не знам. Може би Мишо ще се сети за по-подходяща дума. Обаче, те са жужали около втората степен на ракетата си. Каква е причината за това? В рамките на мисията Артемис 3, която най-вероятно ще се случи и началото на следващата година, живот и здраве, те отново няма да кацнат на лунната повърхност. Това, което ще направят, е, че ще тренират да се скачат с спускаем апарат в околоземна орбита. Причината те да не кацнат днес на Луната причините са много. Най-вече, защото това е тестова мисия за самия кораб. Следващия път, след като този кораб е щателно тестван, те вече ще могат да пристъпят към тестване на спускаемия апарат и последващия път да кацнат на Луната. Това би трябвало да случи в рамките на следващите 2 години. Поне настоящия администратор на НАСА казва, че така ще стане, да стискаме палци, но знаете, в космоса винаги им извести забавяния. За да тренират сега, за да тестват дали този апарат, с който те летят, Орион, е добър и е подходящ за скачане следващия път, те са се откачили от втората степен на ракетата, която ги избутва. И те, ако нищо не казват и в долния десен ъгъл е Mission Control, аз може да се кача над тях. Втората степен ги избутва и после се отделя от тях. Те с кораба обикалят около нея, оглеждат я, така да се каже, защото те не могат да се закачат обратно около нея, за да видят как се държи кораба по време на такива маневри. Естествено, тестват се компютрите по време на такива маневри, може да се автоматизират. И Виктор Гловър, който е пилота на мисията, също е тествал, може ли ръчно да обикаля втората степен, безопасно, контролирано, премерено. И отговор в общи линии е да, макар че официално изявление съм видял, детайлите, спецификите, което трябва да се пипне за следващата мисия. Това са детайли за инженерите на НАСА. Надали ще са достатъчно интересни, че да правим даже научни новини с тези детайли конкретно, но в общи линии експеримент е бил успешен. Те са се въртели изключително успешно около втората степен, което значи, че следващия път ще могат спокойно да се скачат с лунен апарат. Такъв лунен апарат може да е лунен Starship, такъв лунен апарат може да е и Blue Moon, синя луна. Апарата на... аз ако не превеждам Starship да е звезден кораб и Blue Moon си остава Blue Moon. Така е справедливо. Blue Moon е корабът на Blue Origin. Това е компанията на Джеф Безос, който най-вероятно ви е познат от Amazon. И
те имат за момента товарен кораб. И те даже имат един прототип на този товарен кораб и би трябвало да го изстрелят в рамките на идните няколко месеца. Това обаче естествено също е податливо на закъснения, хайде така да го наречем, защото след 4 дни, най-вероятно ще има подкаст на канала Quantum Astronaut, ще бъде изстреляна, как да я наричаме, третата най-голяма ракета в света, която лети в момента, New Glenn. Поправете ме ако греша, но тя в основата си е 9 метра широка, това е огромно нещо, 8,5. Само Starship е малко по-широк на 9. Към върха тя се свива до към 7, но пак и това е нещо огромно и високо, почти колкото Starship. Много по-маломощна ракета, но огромна. Огромните ракети са полезни, защото с тях може да се изстрелват големи телескопи. Телескопите не са чак толкова тежки, но са обемни. Те, че големите ракети, било той с по-ниска товароподемност, са си доста добри. Това е втората ракета в историята, която ще бъде изстреляна за втори път на орбитален полет. Тази ракета конкретно, или поне нейният ускорител, първата степен, беше приземена в океана върху плаваща платформа, върху кораб от Blue Origin есента. И те си казаха, няма да правим като SpaceX, първата да я пазим за музей, направо я изстрелваме пак, което е леко притеснително, но нека им стискаме палци да успеем. След 4 дни ще е този полет и ще има подкаст на канала. Аз съм обещал за всички свръхголеми ракети. Ще правим подкасти, заслужава си. Ако мислите мине успешно, след няколко месеца те биха изстреляли с техния спускаем товарен апарат към Луната. Този товарен апарат, ако извърши успешен полет до Луната, тогава може би ще си заслужава и те ще успеят в кратък срок, в рамките на 2 години, да го оборудват с седалки. Тук става въпрос за спускаемия апарат Blue Moon на Blue Origin. И ако успеят да го оборудват с седалки, мине страшно много тестове за контрол. Бедна ви е фантазията през колко много изпитания трябва да мине космически кораб, за да бъде одобрен от нас за пилотирани мисии. Ако бъде направено всичко това, има шанс 28 да кацнат, да се прилунят с Blue Moon. А пък Starship е под кривата круша, за съжаление. 12-тия полет е нещо, което предстои. SpaceX не иска да допуснат излагация. Това е третата версия на кораба. Втората гръмна първите няколко пъти, когато летя, и SpaceX много силно не иска това да се повтаря. И понеже много силно не иска това да се повтаря, те правят и много класически old space трик. Правят страшно много наземни тестове с прототипи, с отделни части и просто влагат страшно много усилия да тестват всичко, което могат да тестват на Земята, преди да го изстрелят. Причините за това са няколко. SpaceX винаги са били фенове на бързите итерации. Изстрелваме ракетите, те гърмят, ние ви разбираме защо. Следващата най-вероятно също ще гръмне, ма не от следващото нещо. Ще гръмне на следващата етап от мисията и така в няколко месеца спрат да гърмят. Това е нещо, което те винаги са пропагандирали, че ще правят и че дава ефекти и много бързо се напредват. Те пак строят най-добрите и най-мощните ракети изобщо в човешката история. Нищо не може да задмине Starship по размери и мощност и нищо не може да задмине Falcon 9 по сигурност и честота на полетите. Все пак вече под веднъж на 36 часа летят с Falcon 9, което е безумно често. Обаче, политиката е нещо много коварно и след изпълненията на Мъск в политиката и след неговите мераци, поне частично SpaceX да стане публична компания с публични акции, той не може да си прави такова шоу, в което да гърмят ракети, защото не са тествани. Не, че това не е добра стратегия от инженерна гледна точка, но от публична гледна точка това е доста гадно. Да видим дали някой питал нещо. Стига съм си лялял аз. Така. Вярно е, че Нил Армстронг не е стъпил на Луната. Това не знам кой го твърди, ама не е вярно. Не знам защо да е вярно. Според Conqueror и 1M сме нямали работа там. Работата там, каквато и да си имало човечеството, тя все си една и съща. Луната има страхотни ползи, защото там има материали, от които може ние да изградим нещо и то да не е на Земята. Земята е най-неприятното място в Слънчевата система с твърда повърхност. Всички други твърди планети са по-леки, газовите планети нямат точно повърхност, на която да стъпите. Никъде в Слънчевата система не се случва това да е твърда Земята и гравитацията да е толкова силна. Това е много просто обяснено, но в общи линии на Луната гравитацията е 1/6 от земната. Ако там построим ракети и изстреляме, драматично по-лесно. И поради тази причина на Луната може да се изградят много неща. Там има ресурси, има вода, на Южния полюс има вода, всъщност и на Северния има, макар че на Южния, към Южния са мераците на НАСА. Тъй че
има ресурси, има възможност за тренировки. Луната предлага страхотно място да се тестват различни неща, като космически скафандри, като всичките скафандри са космически, но скафандри, които да бъдат подложени на сблъсък с реголит. Реголит е лунната почва, не е точно правилният израз, пясъка на Луната е реголит, така се нарича. И този реголит е доста неприятен, защото той не се е сблъсквал с вятър, не се е сблъсквал с вода. Става просто за прашинки, които са просто надробени скали, надробени минерали. Това са много остри малки прашинки, които са супер вредни за дробовете на астронавтите. Вредни са и за всевъзможните люкове на корабите и всичките тези уплътнения, които са, за да не се изтърве атмосферата, те всичките могат да пострадат от този реголит. Такъв има и на Марс, макар че там до някъде облегчено положение, там все пак малко духа вятър, търкаля всевъзможните прашинки, поне малко ги заглажда, но отново Луната е страхотно място за тренировки и предлага много ползи. И каквито са ползите сега, такива са били и преди 50 години, тъй че ние през цялото време имаме желание и полза от това да ходим на Луната, просто нямаме възможност, защото хората са податливи на собствената си простотия. Така. Чел съм доста и относно мислите до Луната и някъде четох, че човечеството имало забрано селенитите, които обитават Луната. Нямам търпение да ги срещнем, защото няма никакви следи от тяхното съществуване. Много добре са се укрили. Ако съществуват, никой никога не е виждал каквато и да е причина да си го мисли. Така, на Луната, за съжаление, няма живот. Лунния камък в Природонаучния музей при БАН откъде е? От Луната? Аз не съм сигурен дали в България имаме лунен камък. Ако имаме, то сега разбирам. Близо 600 кг. Може и да греша да са 600 паунда, но при всички случаи това е трицифрено число килограми. Трицифрено число килограми от лунен реголит са били донесени по време на мисията Аполо и включително китайците успяха с роботизирани мисии да върнат лунен материал, па макар и в много по-малък мащаб, през изминалите няколко години, не си спомням коя точно година. Тъй, че материалът от Луната за момент е много голям кът, защото с изключение на малката китайска проба от 54 години никой нищо не е донесъл от Луната. И поради тази причина пробите от Луната се пазят се толкова старателно, че може би след време, това е голямата нагласа на хората, които участват там в центровете на НАСА, където се съхраняват, след време ще бъдат измислени нови апарати с нови тестове и ние трябва да съхраним пробите за бъдещето и това е малко тъжно, защото би трябвало да си вземем нови проби до тогава, но хората са такава нагласа и съхраняват много старателно. Възможно е и в България да има такова нещо, т.е. да са ни пратили проба, но аз не мога да кажа повече за това. Мога ли да кажа за двете гледни точки на живото предаване на кораба? Мисля, че е полезно да спомене за конспираторите. Аз не съм сигурен какво имаш предвид с това. Двете гледни точки, това, което виждаме в ляво, са кадри от самия космически кораб и какво се случва. Нищо не ги дръптаме така. Виждаме кадри какво се случва. И веднага разбрах защо. Виждаме кадри какво се случва на борда на самия космически кораб. В ляво виждаме Рид Уайзман, в дясно виждаме Кристина Кух, зад него е Джереми Хансън и в далечината е Виктор Гловър. Имат доста повече пространство, отколкото в кораба Аполо, макар че те са се скачвали с лунния модул и благодарение на лунния модул спускаемия апарат са можели да имат повече пространство. Все пак Орион сам по себе си е доста по-широк от корабите Аполо и те имат пространство, където да пребивават. Най-малкото са 4, а не 3. Тъй, че това е от съществена разлика между двете. Отново, Ернест Хемингуей пише, че е имало изглед от кораба и се вижда Земята и част кораба. Има много камери по корпуса на кораба. Те са разположени така, че евентуално да могат да заснемат интересните неща за мисля. Разбира се, камерите до някъде могат да се насочват, обаче понеже предварително се знае точно къде ще е кораба и точно как ще е ориентиран, точно къде ще са Земята и Луната, понеже тази мисия е насрочена от години насам, камерите са съответно разположени на подходящите места, така че да могат да снимат обектите, които са от значение. Конкретно Луната, колкото се може повече от самия кораб, защото е важно какво се случва с него. Пак казвам за тези, които сега се включват, гледаме Артемис 2, които след 7 минути ще щупят рекорда за разстояние на Аполо 13, чиято основна мисия е да тестват космическия кораб Орион.
този кораб сам по себе си не каца, той в бъдеще ще бъде снабден с спускаем апарат, но понеже така или иначе са нужни няколко дни да бъде тестван в космоса, по възможност в близост до Луната, са ги изстреляли към Луната да тестват на място, дали могат да се завъртят около нея. За момента мисията е зашеметяващо успешна, което е обнадеждаващо. Така. Наистина не е забранено да ходим на Луната. На Луната никой не живее. Това е конспирация, в която не знам защо сте се карали. То е много интересна конспирация. Аз когато бях 3-4 клас и купувах списание НЛО и там пише зашеметяващи неща за друидите в Шотландия и какви магии са владеели, за това как се призовават демони и кой живее на Луната. Нищо от това не е истина, но си представям как за други хора на ниво 3-4 клас би било интересно. Хора, моля ви, имаме поне средно добре работеща образователна система. Тъй, че Рид Уайзман си показва гривничката. Тя е яка, но не съм сигурен какво символизира. Никой не живее на Луната, не ни е забранено. Всичките мисии Apollo 11, 12, 13, така нататък, включително и 8 и 10, които са ходили до Луната, са се случили, кажи речи, така както НАСА ги описва. Защото ако бяха излъгали, те щяха да бъдат изловени. Имали сме 57 години да ги хванем в лъжа и никой няма никакви аргументи, че са излъгали. Също така никой не оспорва ходенето на Луната и най-вече всичките орбитални мисии, които са изпратени към Луната, са заснели всичките орбитални мисии, които са изпратени до Луната, тяхно подмножество, са заснели местата, на които са се спуснали модулите от Apollo 11, 12, 14, 15, 16, 17. Намерили сме ги къде са. Личи си, че реголите е разоран. Сега не си личат отделните стъпки. Кажем, това е обувката на астронавта с поедрите крака. Не, обаче си личи мизерията, която са оставили на лунната повърхност, как са разорали и са разхвърлили вещи. Тъй, че снимано е. Вече пратени са апарати там. Историята приключи. Ходено е на Луната. Така. Видял ли съм снимката от лунния басейн? Не знам за какво и да речете, че най-вероятно не. Да разкажа за кухата Луна и спекулациите, че е мега структура. Разбира се, това не е вярно. От мисията по 17 има 2 луни камъка в природно-научния музей. Благодаря за уточнението, това е супер. Какво ще се случи, ако Луната няма там в момента, ще може да се върне. Това е много добър въпрос. Какво ще се случи, ако Луната я нямаше там? И отговор е, че аз това не си направих труда да го сметна. За тези, които не ме познават, аз съм теоретичен физик и това е нещо, което евентуално можеше да сметна. Мисля, че мисията ще се върне към Луната, защото втората космическа скорост е близо 11 000 км в час и аз мисля, че максималната им скорост беше 10,4. Тъй, че мисля, че не се движат с над втора космическа скорост. Съответно, те биха се върнали към Земята. Ако Луната не е там, за да им помогне да завият, това е много добър въпрос, много ми хареса, те биха могли да се върнат към Земята, но много бавно. Такава висока скорост може да ги изпрати доста далече, преди те да тръгнат обратно да падат към Земята. Така, нещо друго, което може да се образим. Вижте как в десния панел се вижда, че Луната е сравнително пълна. Аз от тази снимка ли ще се образя каква е фазата на Луната? Може да гугълнем каква е фазата на Луната. Това ще е 100 пъти по-лесно. Така. Луната би трябвало да е близо до намаляваща полупълна. Близо е до пълнолуние, което означава, че те се движат в посока отдалечаваща се от Слънцето. След като се движат в посока отдалечаваща се от Слънцето, това не е просто как Луната изглежда от място, където са те, защото те вече се обикалят около нея. Луната изглежда приблизително така и от Земята. Това означава, че Слънцето е зад тях и няма опасност да им повлияе и те ще се върнат към Земята, дори Луната да не е там. Лошото е, че това може да отнеме, и пак съжалявам, че не го сметнах. Трябваше да го сметна. Може да отнеме седмици, може да отнеме месец-два. Аз не мисля, че те имат ресурси за такава траектория. Но за щастие Луната е там и те ще могат да завият след малко. Инструктиран ли е екипажа, ако видят НЛО да не го провъзгласяват? Екипажа дори не е изцяло от американци. Единият е канадец. Ако видят нещо съмнително, 4 души, имайки прави, че има камери по корпуса на целия кораб, време е да спрем с конспирациите. Има камери, страшно много хора ще видят тези камери. Също така НАСА са длъжни да пускат всички изображения поради простата причина, че е държавна агенция, която
се плаща от данъкоплатците и трябва да публикува всичко. Няма тайни неща в НАСА, те са длъжни да публикуват изображенията. Астронавтите дори не са всички от САЩ, че да пазят някаква такава зашеметяваща тайна. Ако имаше такава конспирация, ако имаше която идея от конспирацията, които в момента пишете в коментарите, тя ще бъде развенчана, защото хора от няколко държави, хиляди, ако не и десетки хиляди хора щяха да знаят за това, сега някой щеше да се раздрънка. Сивко Дегрейлов задава добър въпрос. Има ли достатъчно количество вода на Луната? Има поне за няколко десетилетия. Все пак няма да правят язовири да ловят риба там. Ще се използва за питейна вода и за създаване на гориво. На лунния полюс на южния лунен полюс има достатъчни количества, за да се поддържа с десетилетия такава база. Поне. Доктор Гунди 3008 пита, защо не снимат Луната отблизо, как се вижда? В дясната част на екрана може да видите кадър как се вижда Луната. Добре, ще отговоря на това и ще гледаме как ще бият рекорда. Много хора питат, защо кадрите от Луната не са зашеметяващи, защо не са страхотни, поради каква причина нямаме свръх добри изображения, аз с телефона си, с телескопа си мога да си имам по-добре. Но не е това идеята. Има много телескопи, има много апарати, роботизирани около Луната, които снимат с разделителна способност порядъка на метърче и под метър. Луната е картографирана в много големи детайли вече. Тези кадри, които виждаме, са за да разберем как изглежда тя от гледна точка на астронавтите. Такова нещо не сме виждали. И това не може да го докарате никога с телескоп. Как изглежда тя от гледната точка на хората, които обикалят в момента. За всички, които се включиха сега, понеже остава 30 секунди. След 30 секунди рекорда на Аполо 13 пада. Аполо 13 е аварирала мисия, която се е завъртяла около Луната по много необичайна за мисията Аполо траектория, така че се върне възможно най-бързо. И случайно се оказва, че това е мисията с астронавти, която стигнала най-далече от земната повърхност. Понеже мисията Артемис е по друга траектория, но наподобяваща я, те сега ще ги надцакат. Са по-далече от тях. След 5 секунди. Винаги може да разчитате на НАСА да скрият часовника в ключов момент. Аз не знам тези хора какво направиха с техните подкасти, обаче аз съм отчаян, нито телеметрата я показват през цялото време, нито часовника го показват през цялото време. Не знам защо е това им решение, но Артемис 2 току-що биха рекорда. Артемис 2 е мисията с астронавти, които са били най-далече от земната повърхност. Те биха рекорда на Аполо 13. Тези четиримата, Рид Уайзман, Виктор Гловър, Джереми Хансън и Кристина Кух, са хората, които са най-далече от Земята. Това току-що се случи. За цялата човешка история никой не е успявал да се отдалечи повече. И още повече. И още повече. И още повече, защото те продължават да се отдалечават. Най-голямото им отдалечаване от Земята ще настъпи след няколко часа. Но това беше исторически момент, защото те току-що биха рекордите на Аполо 13. Рекордът на Аполо 13 бил поставен при изключително нестандартни, спешни, аварийни условия. Обаче този на Артемис 2 се поставя в рамките на пълно редовна мисия. Мисията Артемис 2 няма да кацне на Луната. За съжаление, това е оставено за мисията Артемис 4. Обаче току-що те биха световния рекорд за човек, който се отдалечил най-далече от планетата Земя. Те продължават да се отдалечават, след няколко часа ще започнат да се връщат, тъй че те все още си подобряват рекорда, но за момента никой поне скоро не е планирано да им го подобри. Артемис 2, тези четиримата юнаци са хората, които са най-далече от Земята в цялата човешка история. Така, да видим какво ще пишели в коментарите. Добо 1989 пише, че камерите във външната част на ракета са българска фирма, има договори за други планирани мисии. Това е нещо, което е много интересно и бих проверил за в бъдеще, защото за първи път чувам такова нещо. Ернест Хемингуей пита се, колко време се очаква да е мисията, където се стъпва на Луната? Оправдано ли е, че хората смятат сегашното постижение за много по-малко, въпреки че сме на 99% от разстоянието? Може би сме на... Така, относно разстоянието, мисията Артемис 2 вече е по-далеч от всички мисии в човешката история, които са летели където и да било. Тъй, че те надцакаха разстоянието. Те са по-далече, отколкото е нужно,
за да се постигне лунна орбитална мисия. Мисията Артемис 2 няма да влезе в орбита около Луната, тя ще се завърти около Луната и ще се върне. Причината е, че се тества кораба Орион и неговите системи. Обаче, за да се спусне мисия на Луната, трябва да има спускаем апарат. Такъв спускаем апарат в момента се изгражда от две компании. И от SpaceX, и от Blue Origin. Не е сигурно, коя ще бъде първа. По принцип, обществената поръчка за спускане на Луната беше спечелена от SpaceX. Между другото, друг рекорд, който направихме преди малко, бяхме 415, с мен 416 души в подкаста. Това е абсолютен рекорд за канала Quantum Astronaut. 10 години, никога не сме били толкова много хора заедно. Благодаря на всички. Това за мен е огромна чест. Те са достигнали много голямо разстояние в момента. Повече от нужното, за да влязат в орбита. Но за да влязат в орбита е нужно нещо друго, освен разстоянието. Поради същата причина, по която ракетите не излитат право нагоре, ами завиват и влизат в орбита, те просто нямат възможност да влязат в орбита. Това е така, понеже корабът Орион не е предвиден да влиза в ниска окололунна орбита. Той е предвиден да влиза в висока. Той е силно казано предвиден, защото те от 20 години го правят и няколко пъти се смени идеята каква ще е мисията и той изобщо до къде ще лети. По време на двете администрации на президента Барак Обама, тази мисия изобщо нямаше да е до Луната, ще да е до астероид. И поради тази абсолютна каша, кораба не е предвиден точно конкретно за нищо. Той не е оптимизиран за Луната и поради тази причина не може да влиза в ниска орбита около Луната. Това, което НАСА планираше, е да построят орбитална станция в висока орбита около Луната. Кораба да стига до тази орбитална станция около Луната. Тя ще се нарича Gateway. Това между другото отпадна преди седмица, може би. Тази станция ще се нарича Gateway. Астронавтите май се честитят, че биха рекорда. И аз бих си скефил. Това е невероятно. Астронавтите биха рекорда на Аполо 13 и в момента са не просто най-далечните хора от Земята, те са най-далечните хора от Земята в цялата човешка история. Лунната станция Gateway се отмени, понеже до голяма степен стана излишна, вследствие на това, че компаниите, които строят спускаеми апарати, строят огромни спускаеми апарати. И на Blue Moon спускаеми апарат, който строят, и Blue Moon, на Blue Origin спускаеми апарат, и Starship са огромни. И каквито функции може да изпълнява такава орбитална станция, малко се обезмислят, като има огромен кораб, с който тя се скачи. Това е просто една снатка, две огромни тръби и една снатка мъничка по средата. И тази снатка направо може да пропуснете, да закачите тръбите една към друга. Това решиха да направят. Настоящ администратор на НАСА, Джаред Айзекман, той беше командир на мисията Polaris Dawn, той е астронавт, летял е 2 пъти в космоса. Той дълго време, между другото, държеше рекорда от мисията Аполо насам за най-високо издигнал се човек над земната повърхност. Обаче това беше 1400 км, което е в най-добрия случай може да го наречем средна земна орбита. Те му биха рекорда току-що няколко стотин пъти, защото не са на 1400 км, а на над 400 000 км вече. Това е настоящия шеф на НАСА, който известно време държеше рекорд. Като изключим мисиите от 70-те. Той е очевидно доста запален астронавт. Той е бил 2 пъти в космоса, бил е 2 пъти командир на мисия и си дава зор нещата в НАСА да бъдат стегнати много. Понеже станцията Lunar Gateway също закъсняваше, имаше забавяния и относно нея, направо е отменена. Това, което се случва сега е, че мисията Артемис 3 беше предвидено да е първата, която касна на Луната. Тя не беше отменена. Кацането по време на мисията Артемис 3 не е отменено, но мисията беше преименувана на Артемис 4, за да може преди нея да се вмъкне още една. В рамките на тази още една да се тестват и Орион, как се скача с други апарати, и спускаемите апарати в орбита около Земята, без да ходят до Луната, защото ако стане някой се катлък, без да са тестваните и спускаеми апарати, ще е много кофти да заседнат на Луната. Поради тази причина ще бъде извършена мисията Артемис 3 в орбита около Земята. Спитате, как едно време от Аполо направо отидоха и каснаха? Не. Тази мисия, която гледаме в момента, Артемис 2, е най-близки еквивалент до мисията Аполо 8. Летим до Луната, ама без спускаем апарат. На Аполо 8 са направили това, с тази една разлика, че са влезли в орбита, пък днес влизане в орбита около Луната няма да има. По време на мисията Аполо 8 са влезли в орбита. Аполо 9 са направили точно това. Летели са, обаче са летели в орбита около Луната. Тествали са как може кораба Аполо да се свърже с лунния спускаем апарат.
Тъй, че следващата мисия Артемис 3 до някъде ще е еквивалент на мисията Аполо 9. Има разлики обаче. Аполо 9 сами са си изстреляли, между другото астронавтите гасят светлините, за да няма отблясъци от прозорците, докато снимат Луната. Тъй, че това е напълно очаквано, не им е спрял тока в кораба. Сега някой каже, ей, те американци, даже тока не са си платили. Нарочно е, гасят лампите, за да не им свети, докато снимат Луната. Това, което виждате тук беличкото, е Луната през прозореца, както я виждате в момента, или е екран. Не съм сигурен. Бабе май е екран. Добре, но Луната така изглежда през техните прозорци, те гасят светлините, за да могат да я снимат. Така. За Аполо 9 говорих. Аполо 9 са си изстреляли сами спускаеми апарат с ракетата, Сатурн 5 е излетял и лунния кораб, който чието еквивалент гледаме в момента, и спускаеми апарат, какъвто на тази мисия няма. Те излитат заедно, обаче наобратно. И след като излетят, трябва да се откачат един от друг, да се завъртят и пак да се хванат. Това е било за да се оптимизира пространство в ракетата Сатурн 5 и това е било в рамките на мисията Аполо 9. Аполо 9 страхотна мисия с лунен спускаем апарат, но не са летели до Луната. И това ще се случи на Артемис 3 и Артемис 4 ще е еквивалента на Аполо 11 вече, баш с спускане до Луната. Тези ще бъде прескочен еквивалента на Аполо 10. Няма да лета с спускаемия апарат до Луната, ама да не кацнат. Нещо, което съм правили по време на Аполо 10. Изключително странно решение. Ако сте гледали сериала For All Mankind, който има нов сезон между другото, много добър сериал. For All Mankind, за цялото човечество. Там главният герой е точно на мисията Аполо 10 и не кацат. Биха могли да кацнат, ама не кацат. И в този момент Съветския съюз ги изпреварва, преди да успеят да осъществят Аполо 11 и оттам се завърта една паралелна история. Но важното за тази мисия е, че тя си има своите еквиваленти в програмата Аполо и съответно, понеже си има своите еквиваленти в програмата Аполо, не трябва да бъдем изненадани, че тя протича така. Я да видим някой задал ли въпрос, който да мога да бързо прочета. Кептен Отър пише: искрено се надявам да се тролва половината чат. И аз, иначе е доста отчаиващо. А след колко часа ще с до Луната точно? Пита доктор Гунди. Те са до Луната в момента, те са доста близо до нея. Няма да се приближат още много, но момента на най-голямото им сближаване ще бъде в 2 часа и 2 минути, ако не ме лъжа паметта. В 2 часа и няколко минути. Нашият подкаст след малко ще си удари почивка, понеже никой няма да седи с мен да гледа 8 часа сближаване с Луната, това ми е пределно ясно. Интересните моменти ще са след полунощ, когато те вече са доста близо до Луната и тогава ще е и най-голямото сближаване и нещо, което за мен поне ще е много интересно, понеже отдавна не се е случвало, от много отдавна. Ще има загуба с сигнала на екипажа. Защо? Защото те минават зад Луната и минавайки зад Луната, просто няма как да комуникираме с тях. Няма антени, които да препредават случващото се. Което между другото няма да се случи още много пъти. SpaceX изстреляха няколко хиляди, също те изстреляха, мисля, над 10 000 вече сателита Starlink около Земята. Можем да направим едно обосновано предположение, че скоро ще имат телекомуникационни сателити около Луната, особено с бъдещото изграждане на база. Особено имайки преди, че Rocket Lab изстреляха един такъв, за да тестват дали може да се постави на такава орбита, която е съпоставима с орбитите, в които ще влиза Орион, ако евентуално се осъществят тези маневри, които бяха предвидени още преди няколко години, а не се оптимизират. Тъй, че скоро ще има сателити около Луната, които да предават излъчването дори за кораби, които са зад Луната. Тъй, че ще се случи нещо за един от последните пъти в човешката история. Някой ще мине зад Луната и ние няма да имаме връзка с него, защото Луната ще го скрива. Това също ще е около 2 часа. Тъй, че след полунощ. След полунощ са истински интересните моменти. Така. Сметнат ли е апогея и перигея в рекорда? Пита Hope for BG. Наистина Hope for BG е много, много добро име. Така. Мисията Артемис 2 направи една много интересна маневра. Още на 2 април мисля, че се падаше. Най-много да е било на началото на 3 българско време. И това беше деорбит бърна. Това включва на двигателите, което ги сваля от орбита и те падат обратно на Земята. Това е много специфична траектория, която, когато се стрелят към Луната,
те са по такава траектория, че просто да я заобиколят и да паднат обратно. Даже няма нужда да си включват двигателите. Те направиха минимални корекции, обаче те минимални корекции са, че да паднат на правилното място в океана, за да може спасителните екипи, които после ще ги извадят от капсулата и ще ги приберат на сушата, да ги знаят къде ще паднат, да не се изтропат някакъв Индийски океан и се чуят сега какво ще ги правим там до Африка. Образно казано. Те трябва да каснат, да се приводнят на правилното място, за да са удобни за прибиране с хеликоптери и с кораби. Поради тази причина малко си настройват траекторията, но иначе траекторията им е такава, че те се дигат зад Луната и падат обратно на Земята. Тъй, че това е система с 3 тела и е трудно да се дефинира перигей в нея, но ако може да се дефинира перигей, най-близката точка до Земята, тя ще е подземната повърхност, защото те първо се ударят в Земята, преди да се завъртят обратно под тази хипотетична орбита. Тяхната орбита, така да си кажем, една подземната повърхност. Тяхната орбита в момента включва и тяхното кацане. Тъй, че перигея, ако може така да се дефинира, защото перигей в система с 3 тела е трудно да се дефинира, но на настоящата им траектория най-голямото сближаване с Земята включва и падането им върху самата Земя. А пък апогея, най-голямото разстояние, което ще достигне спрямо Земята, е 406 700 км приблизително. Един момент дали мога да изкарам по-точно число. Секунда, някъде го имахме записано. 406 773 км разстояние от Земята. Така. Димитър Сталев преди малко си дал много добър въпрос. Извинявайте, но съм нов. Как кадрите от модула достигат до нас и с какво закъснение? Те са счупили рекорда вече. Да, те счупиха рекорда преди 15 минути. Преди точно 15 минути Артемис 2 счупи рекорда на Аполо 13 за най-голямо разстояние от Земята. Тези 4 юнаци са хората, които са най-далече от планетата Земя в цялата човешка история, не просто днес. Кадрите достигат до нас благодарение на Deep Space Network, радиочиниите на НАСА. Те са разположени не съвсем по цялата планета, но на няколко места по планетата Земя. Тяхната цел е да прихващат радиосигнали от дълбокия космос. Ще си кажете, това няма какво друго да са, освен извънземни. Но има. Voyager 1 е на приблизително един светлинен ден от Земята. Той е страшно далече. Сигналът от него е ужасно слаб. Радиоастрономите работят с такава една невероятна енергия. Ето тук имам едно винче, примерно на този статив. Ей така, като го завъртим малко, това е повече енергия, отколкото те използват, за да комуникират с апаратите не за ден, не за седмица, за години. Става въпрос за много малко количество енергия, което се прихваща с огромни чини. Аз не мога да покажа с ръце, защото говорим за десетки метри. Не съм сигурен дали някой от радиочиниите е над 100 метра, сега да не излъжа, но става въпрос за огромни радиочини, които са пръснати по повърхността на планетата. И целта им е да могат да прихващат радиосигнали от всевъзможни посоки. И може да си представите този кораб, като е на над 400 000 км от Земята. Това е една светлинна секунда, не е един светлинен ден като Voyager, но все пак сигналът от него е слаб. И понеже сигналът от него е слаб, няма как да носи много информация. Затова и кадрите, които виждаме, сега съм намалил малко резолюцията, за да не ми крашне... Айде да не го рискуваме, да я вдигам, за да не ми крашне подкаста. Обаче, кадрите, които виждаме през последните дни, са с турбовисока резолюция. Аз знам, че вече всички сме разглезени. 128K, поне Turbo Ultra HD, такова каквото очите ни не биха могли да пресъздадат в мозъка, ама да не излиза на екрана на компютъра. Такова не могат да пресъздадат в момента. Когато се върнат обратно на Земята, разбира се, подозирам, че са SSD-та. SSD-тата от компютрите и от камерите ще бъдат свалени. И тогава ще имаме изображение с висока резолюция. Обаче, понеже в момента комуникацията се случва с огромните чинии, които хващат много слаб сигнал, резолюцията е ограничена. Това е причината до някъде на няколко пъти дават телеметрия. Я да видим. Разбира се, дават го в Retard Unity. Сега ще ми блокират подкаста. Това може би не трябваше да казвам. Но дават го в мили в час. 1000 мили в час, 1076 мили в час е приблизително 1700 км в час, което е висока скорост, обаче е ниска. Това е доста ниска скорост в сравнение с орбиталната скорост около Земята, която е 27 000 км в час. Те се издигат и се забавят. Това не е голяма изненада. Разстоянието в момента
И това ще го правим с калкулатор. 248 963 мили, което са приблизително 400 000 км. Аз не мога толкова прецизно да прехвърлям от мили в километри. Приблизително 400 000, изненади тук няма. 11 700 мили до Луната е 18 700 км. Това са приблизително на 6 лунни диаметра. Те в момента са на 6 лунни диаметра от Луната. И ще се приближат до 2 лунни диаметра приблизително. Тъй, че ще стигнат до 3 пъти по-близо до Луната, отколкото са сега. Това ще се случи малко след 2 часа. Тъй, че за тези от вас, които са търпеливи и са тук след 4 часа близо, след 4 часа ще съм много по-близо до Луната, отколкото сега. Но причината аз да правя този подкаст е защото всички сме взети хора. От някъде може да чуете моя син да крещи. Имаме си задачки и поради тази причина аз се съмнявам, че много голяма част от вас ще изтърпят 8 часов подкаст. Защото обикалянето на Луната с тази скорост си е бавна работа. Поради тази причина в някой момент ще направим почивка, когато ви отговоря на въпросите, разбира се. И след полунощ ще продължим. Може и да чуем нещо интересно да кажат те. Така, аз ще ги понамаля малко тях, но ще оставя субтитрите, за да може да се гледа, а пък да видим какви въпроси сте задали. Така, кой ще доставя лунния модул на Артемида 3? Пита хермафродитолог. И отговорът е, че не се знае. Дълго време тази обществена поръчка беше на SpaceX и не знаем кой ще го направи, защото предишния времени по класически български модел, изпълняващия функциите, администратор на НАСА, който почти една година беше изпълняващ функциите, така реши да поразчупим тази обществена поръчка и да даде шанс на Blue Origin да се пробва. Тъй, че ако SpaceX не са готови след 2 години с лунния Starship, е напълно вероятно да видим спускане на Луната по време на Артемис 3 няма да има спускане на Луната. Ще бъдат тествани луните спускаеми апарати, ще бъдат тествани в орбита около Земята. Обаче по време на Артемис 4 не е сигурно, че с Starship ще се спускат на Земята. Може и да е с спускаемия апарат на Blue Origin, защото Starship доста се забави. Да обясня как космически кораб може да излети от Луната. По същия начин като от Земята. Посредством третия принцип на механиката. Всяко действие има равно по големина и обратно по посока противодействие. И ако в дюзата на двигателя се извършва изгаряне на газове, и в горивната камера по-точно, те се разширяват и искат да се разхвърчат. Това съответно води до противодействие, това противодействие сблъсква кораба нагоре. Тъй, че както и на Земята с третия принцип на механиката. Това са реактивните двигатели. Реактивни, защото има противодействие. Така. След колко часа ще се до Луната точно? Около 2 часа. Добре, сега може ли да разберем, че Луната вибрира час и 5 минути от разбиването на миниатюрен спускаем модул при сеизмичен експеримент на Apollo 12? Какъв е проблема да вибрира толкова време? Луната е доста по-лека от Земята и стига да има достатъчно твърда структура, за да не затихват трептенията. Тя може да вибрира доста дълго време. Също така, тези сеизмичните вълни от една страна преминат през Луната и се отразяват от опаката и страна. Също така се движат и по повърхността. В канала Quantum Astronaut някъде имам за S и T сеизмични вълни, сравнение и как с тях също сме доказали, че Земята е кръгла по един напълно независим начин от жироскопите и от космическите наблюдения. И то е следствие на това, че се засича колко време отнема сеизмометър от другата страна Земята спрямо земетресението да го усети, като се засича време и се гледа пречупването на вълните, защото по същия начин, по който се пречупва светлината, се пречупват и сеизмичните вълни. Сме установили, че има ядро с твърда вътрешна част, течна външна, има мантия и така нататък и всичко това очевидно се е видяло, че е кръгло. Това отнема време, но едно вибриране такова може да продължи там час и 5 минути, примерно, отнема време да затихне. Apollo 12 са били с доста прецизни сеизмометри, особено за времето си, и са засекли вибрациите, включително от собствения си кораб, мисля. Тъй, че не виждам нищо изненадващо тук. Така.
Съм малко назад. Скролваме надолу, съжалявам, няма как да отговоря на всички. Гамбар 64 пише, че вече пращат данните с лазер. Радиото е налично като резерва. Това е напълно възможно и за мен би било нова информация. Аз знам, че Starlink сателитите вече комуникират помежду си с лазер, но не знаех, че това е осъществено и на мисията Орион. Ако е вярно, това е много страхотна новина. Ернест Хемингуей пише, ей точно това, което покажеш в момента с разстоянията, изглежда като снимка, понеже става бавно, ама се вижда Луната и част от кораба, която не допира границата на кадъра. Това е симулация. Това, което показва телеметрията, е симулация. Картинка е. Това конкретно е CGI. В момента виждаме изображение, което е истинска снимка, като гледаме кораба отстрани CGI. Там няма никой, който да снима кораба. Кораба е нарисуван. Рисунката е готина, за да може да си представим как изглежда отстрани. Но той няма как да се снима отстрани. Камерата е закачена за него. Когато виждате кадри, които очевидно са от камерата закачена на борда, това са истински изображения. Когато го виждаме отстрани, е нарисувано. Каква е практическата полза от мисията? Само за реклама и чупене на рекорди. Не. Този кораб ще бъде използван и за в бъдеще за летене до Луната и за кацане до Луната. И понеже в бъдеще НАСА иска да го ползва често, да се провеждат много мисии, да се провеждат мисии с включително и с кораба да се връщат материали от Луната, би било страхотно, ако този кораб работи като хората. И за да работи като хората, трябва да бъде тестван. Тази мисия е тестова в момента. Всичкото това, което чухме за тоалетните, за маневрите, за обличането на скафандрите, защото правиха тестове, колко бързо в това пространство, безтегловност, може да се облекат спасителните скафандри. Всичките тези неща са прелюдия към бъдещи космически мисии, които да са стримлайнати, да върват една след друга. Давай. Всичкото това е нужно, за да може да се завърнем на Луната подобаващо. И понеже тези неща е най-добре да се тестват по време на полет към Луната, и НАСА могат с ракетата СЛС да си позволят да изстрелят кораба Орион на обиколка около Луната, това е и начинът, по който се тества. Между другото, нещо, което аз не съм коментирал днес, не съм коментирал изобщо тази седмица, е, че има един голям риск за тази мисия и той е в спускаемия апарат. Топлинния щит, с който ще се спуснат обратно на Земята. Той се намира ето тук. Между другото, това в ляво е Европейския сервизен модул. Ние не сме пълноправни членове на Европейската космическа агенция, но понеже знам, че някои хора ме гледат от по-сериозни европейски държави от нашата, ето този модул е направен в Европа и поддържа много голяма част от мисията. Много голяма част, включително и за атмосферата вътре в кораба, и за двигателите им, и за енергията, и за слънчевите панели. Те неща са европейски. Това е европейски принос. И разбира се, Джереми Хансен, който е част от Канадската космическа агенция, обаче канадците са членове на Европейската космическа агенция. Ние някак не сме. Трябва много сериозно да се замислим. Ние подиграваме ли се със себе си? Какво правим тук? Под този модул, ето тук в тази по-широката кръгла част, се намира топлинния щит. Топлинния щит по време на предишната мисия, която беше безпилотна Артемис 2 преди 4 години, този топлинен щит даде някои дефекти. Все пак, апарата си се върна обратно на Земята, ако имаш хора на борда му нямаше да загинат. Обаче, едвам. Защото НАСА са допустили грешка. И тази грешка е, че са спустали апарата първо много ниско, за да се трие с атмосферата и да си загуби скоростта, и после го ставили да се вдигне отново с подемна сила и да се нацелва с постепенно си кацне там, където е с спасителните екипи, защото те са тренирали. Ако има астронавти на борда, как ще ги извадим? Тъй, че той много бързо е навлязал и после се вдигнал обратно нагоре и тогава се е целил къде да се приводни. Това обаче означава, че той първоначално много се е нагрял, след това се е издигнал, топлината имала време да проникне през топлинния щит, да се образуват газове вътре и след това втори път е влязъл рязко да се трие в атмосферата и имало леко разрушаване на щита, доста повече от предвиденото, не фатално, но доста повече от предвиденото, в рамките на което част от топлинния щит е бил унищожен. Това не е хубаво, това не е здравословно за астронавтите топлинния щит да бъде унищожен. Поради тази причина НАСА ще предприемат доста по-безобидна и безопасна по-точно траектория и ще навлязат по-плавно в земната атмосфера. Няма да се изплескат надолу и после пак да се вдигнат, щита да се разрушава и тогава пак да кацат с него.
ще си влязат плавно, което означава, че при по-ниска температура ще загубят голяма част от енергията. Нещо подобно полетите на Starship. Тези, които сте абонирани за канала Quantum Astronaut, може би сте гледали с мен всички полети на Starship. За всички полети на Starship сме имали подкаст. Тъй, че ако си спомняте, Starship стои в горните слоеве на атмосферата 20 на минути. Той не се спуска надолу, нали, има плазма, свети, окей, но скоростта бавно намалява и не се загрява много. Нещо подобно ще се случи сега по време на тази мисия Артемис 2. И е много интересно какво ще се случи с топлинния щит, защото топлинния щит е супер скъпо нещо. И НАСА просто нямаха възможност да го сменят, защото корупция и обществени поръчки, от които се източват пари, то става страшно скъпо. И поради тази причина топлинният щит за Артемис 2 беше изграден много преди мисията Артемис 1 да покаже, че има проблеми с този материал и с тези вещества, от които изграден щита. За бъдещи мисии, аз мисля, че за Артемис 3 също е направен, но тук може и да греша. При всички случаи Артемис 3 ще навлиза по доста по-ниска скорост, защото ще е орбитална мисия около Земята. За Артемис 4 вече със сигурност топлинният щит ще е от нови материали, с които е предвидено това, че може да бъде разрушен. Обаче, тази мисия Артемис 2 ще е с много така консервативна траектория за навлизане през атмосферата, където има много по-малко триене и много по-безопасно леко излющване на щита. Защото дори да се проникне топлина в него и да се образуват мехурчета, защото някъде нещо изкипява, буквално изкипява при над 1000 градуса, дори да се образува нещо такова, е хубаво, то е аблейтив щит. Т.е. щит, който се изразходва. Постепенно изтънява отдолу. Излющва е думата, ама нека си не върви да кажем излющва сега, тук много хора ме гледат. Излющва се щита и постепенно тези мехурчета, те изтъняват и могат да се освободи газа от тях, без да има малки експлозии, с които щита се унищожава. Те, че те ще влязат по такава много консервативна траектория. Надяваме се, че всичко ще е наред. Обаче малко ще е притеснително, когато навлизат в земната атмосфера. Това ще се случи след приблизително 4 дни, тъй че може би и тогава ще има подкаст, ще е интересно. Връщат се, поне аз със сигурност ще гледам, може би и за вас би било интересно. Така, да видим какво сте писали. Защо не се вижда нито една звезда? Видях някъде въпрос. Отговор е изключително прост. Като застанем под лунна лампа, не виждаме звезди. И ако бъде така нагласена избяга ми думата. ISO, което е на камерите, ама имаше си по-подходяща дума. Колко време е отворен обектива на кадър. Ако това бъде променено, така че да се вижда звездите, кораба отляво ще е бял и тези пиксели, които са и тук в тази част, а всъщност и тези за Луната, просто ще изгорят. И това няма такава камера, която хем да хваща свръхяркия бял кораб, който е на слънчева светлина директно, хем да хваща звездите. От тъмната страна на кораба, ако се снима, който няма се вижда нищо, се вижда просто звезди. Но това не е някаква конспирация, просто не може да снимате нещо супер ярко и звездите зад него, защото няма как CCD матрицата на камерата да го хване това. Това изображение на Луната реално ли е? Да, това в момента, което виждаме, не е симулация. Това е камера на борда на космическия кораб, затова се вижда част от космическия кораб. И това е Луната, как изглеждат докато те се приближават. Това е истинско изображение. Панагонов задава добър въпрос. Да разбирам ли, че 20 минути насам реално астронавтите се връщат? Не. Астронавтите продължават да се отдалечават. Те се издигат над земната повърхност и продължават да се отдалечават. Обаче се забавят и те, разбира се, след няколко часа ще започнат да се връщат. Момента на най-голямо отдалечаване беше малко след 2 часа, но точният момент, в който ще ми трябва няколко секунди да го погледнем. Максимално разстояние от Земята 406 773 км в 2 часа и 7 минути. Българско време. Тъй, че след 4 часа и половина. Ние няма да продължим 4 часа и половина. Обаче ще направим една почивка и ще се върнем обратно по-късно вечерта за най-интересната част от мисия, когато вече ще са много близо до Луната и ще се скрият зад Луната и ние няма да имаме връзка с тях, защото няма как радиосигналите да минат през Луната. Така, и следващия въпрос ще стримвам ли цяла нощ? До някъде да, защото това, което аз проведох едно гласуване, така да се каже, в Quantum Astronaut днес,
Дали да не оставя така подкаста на НАСА, примерно го оставим. И ако някой иска да си го гледа, ако някой иска, може да си отвори, разбира се, и самия подкаст на НАСА, но няма да спираме това излъчване. А пък след 2 часа, кажи речи, към полунощ аз ще се върна и ще продължим с интересни части от мисията. Защото в момента разбирам, че има супер много зрители. Аз предполагам, че вие имате въпроси. Задавайте ги тези въпроси. Мен ми е жал, тук в момента близо 500 души ме гледат, аз сега да им секна интереса. Но точно в момента не се случва нещо прекалено интересно с мисията. Преди половин час те победиха рекорда на Аполо 13. Вече са хората, които са най-отдалечени от Земята в цялата човешка история. Но като изключим това и че те вече започват наблюденията на Луната, астронавтите са заети. Те много не приказват. Говорителите на НАСА разказват, че, например, изгасили са лампите в момента, за да нямат отражения в прозорците. Тъй, че няма нещо съществено интерес, което се случи, освен че аз бих ви отговарял на въпросите. Ще направим почивка след малко и ще се върнем за интересните моменти. Така. Използвам ли изкуствен интелект в тази мисия? Най-вероятно да. Изкуствен интелект се ползва за всичко. Тъй, че най-вероятно да. Кораба и ракетата се строят с години. Това е малко разочароващо, защото ако ги строяха по-бързо, ще има по-чести мисии. И надеждата на настоящия администратор на НАСА, Джаред Айзекман, е мисиите Артемис да не са през 3-4 години, да са през 10 месеца. И със сигурност изкуствен интелект ще бъде използван в бъдещите, макар че той иска да се унифицират и корабите и ракетите, за си едно и също нещо и хората да добият така мускулна памет и да ги изстрелват лесно. Но най-вероятно да. Ама за тези конкретно не мога да кажа, понеже тези ракети и кораб ги строят от много време насам. И понеже ги строят от много време насам, те ги строят всъщност от преди това широко навлизане на изкуствен интелект насам. Така. Минават прашинки пред камерата. Да, минават прашинки пред камерата. От кораба може нещо да се откачи. Ако от кораба нещо се откачи, е доста интересно, защото то ще се движи по траекторията на кораба. Тъй, че ако има някаква прашинка или буклук, тя може даже да орбитира около кораба. Супер бавно, но не е изключено. Станислав Лем има много готин такъв научно-фантастичен разказ, в който астронавт мисля, че изпускаше гайка или нещо такова и просто беше стоял и се беше чакал тя да се завърти около кораба и да се върне, защото траекторията на гайката е тръгнала от ръката му и след това завърне тя ще дойде точно в ръката му, ако той не се движи и просто беше изчакал гайка или гайчек, точно нещо такова беше, астронавта беше чакал да се завърти. Това е научно-фантастичен разказ на Станислав Лем. Тъй, че каквито буклуци са се откачили от кораба. А той естествено е и прашен, бил и близо до криогенни вещества, които са пуснали стежинки, всъщност стежинките ще се стопят вече. Но да, има буклуци по кораба, той не е идеално чист. И ако нещо се отлющи или се откачи от него, то си остава на същата траектория. Е нормално да се върти в близост до камерата. Елеонор Величков пише: забелязва, че доста тутках по пътя, това заради икономия на гориво ли или за да могат да захванат лунната гравитация и се обърнат към Земята? Ами и двете. Но да се движиш бързо на отиване изисква да използваш гориво, за да спираш. Вместо да използваш гориво, за да спираш и да обръщаш обратно към Земята, има друг много добър трик и този друг много добър трик е да отидеш бавно, да правиш търпение и да имаш повече полезен товар. Така, много на пръсти приблизително, ако искаха много бързо да го направят, имат повече гориво, че да стане по-бързо, защото 4 дни не е толкова много хора. Те отиват до Луната, това е историческо, това може да изчакат 4 дни. Също така те се готвят с години за мисията, тъй че не е толкова зор. Но примерно може да са двама астронавти, не 4, тогава ще да имат повече възможност да носят гориво, защото нямаше да носят вода, храна, въздух за още двама души и тогава ще стане по-бързо, ще да могат да го напомпат кораба с повече гориво, ама това не е приоритет, както може да се образим. Така. Експозиция. Да, думата експозиция. Да. Естествено. Валентин Вълев пише: по-лесното обяснение би било защо не виждате звездите през деня. Същото е. С едно уточнение. Земната атмосфера разсейва синята светлина. Може би сте забелязали, не знам, аз поне си помня преди видях, небето е синьо. И небето е синьо, защото земната атмосфера разсейва синята светлина. Между другото, в рамките на предишния подкаст сме казали нещо грешно, за което искам се извиня. Тогава стана на въпрос дали 27% ефективно слънчев панел
на Земята, ще има 27% ефективност на Луната. Слънчевия панел не се променя, но ефективността е колко е употребената енергия от слънчева светлина за образуване на електроенергия спрямо цялата слънчева светлина. Цялата слънчева светлина на Земята е по-малко, защото се разсейва синьото и има поглъщане и ние не получаваме естествената 100% идеално чиста синя, всъщност всякаква светлина от Слънцето. На Луната няма атмосфера и съответно един панел ще получава максимум светлината, има някакво много малко разминаване. И това е така, това фактически е така. Малко е, но е така. А предния път казах, че 27% панел на Земята ще има 27% ефективност на Луната. На Луната ще е малко повече. Това е действително грешка, която сме допустили по време на предния подкаст, за което съжалявам. Така. Здравей, надявам се да ми отговориш. Винаги ме интересува едно нещо. Apollo 11. Има ли възможност астронавтите да вият морето на спокойствие и конкретно място на локация на лунния модул? Тези конкретно астронавти не, защото те няма се доближат достатъчно до Луната и също така те гледат с човешки очи. И разбира се, имат фотоапарати, но гледаш човешки очи. Има изпратени други роботизирани мисии, които са заснели, мисля, че вече всички места, на които са каснали не само Apollo 11, но и 13, 14, 15, 16, 17 и някои от спускаемите апарати, включително наскоро излязоха резултати, че благодарение на изкуствен интелект май е намерено мястото, където се е разбил един руски апарат. Май се го намерили къде е, ама с само 70-80% точност, сигурност, нещо такова беше, но изкуствен интелект се използва такива неща, защото лунните орбитални апарати, които си имат лунната повърхност близо, с доста голям зум, под метър разделителна способност, те бълват страшно много изображения. Тези страшно много изображения трябва или много хора, ентусиасти да ги обработват. Имаше преди такива граждански проекти. За граждански проекти може да се обърнете към Космос БГ. Той е страхотен професионалист в непрофесионалната астрономия, която се извършва от граждани. И много време отнема да се обработят тези изображения. Затова там вече се използва изкуствен интелект отскоро. Но заснети са от роботизирани мисии. Тези конкретно астронавти няма да ги видят. Така. Не мога да се включа в диспути на живо тази вечер, малко съм зает. Така, Everyday Astronaut пусна много дълго и подробно вижда за много от тези въпроси, минава през много подробности от предните мисии. Това е чудесно. Тим Дот винаги пуска страшно дълги видеа, което с моя стопен брейн ротнат мозък ми е трудно да гледам, обаче подкрепям всичко, което видите от The Everyday Astronaut, Тим Дот в YouTube. Гаранция Франция, там нещата са сериозни. Няма хлаба в неговия материал. Той ще да лети до Луната, между другото, обаче неговата мисия отпадна, за съжаление. Така. Да. Има ли шанс да видим отново скоро българин в космоса? Айде ще го кажем. След 13 дни имаме избори. И аз не бих си позволил да ви кажа за кого да гласувате, но бих си позволил да ви препоръчам да гласувате за някого. Трябва да сме активни. Ако сме активни и ние пред своите представители изискваме да имаме първо членство в Европейската космическа агенция, после и по-сериозно отношение към астронавтиката, това би могло да стане. Имаме една дама, която тренира за астронавт. Нейното име е Татяна Иванова. Може да я гугълнете. Татяна Иванова, български астронавт. Не съм сигурен дали още е студентка. Между другото, тя е абонирана за канала Quantum Астронавт. Бях видял преди времето. Тя тренира за астронавт. Това отнема много време. Изисква скачане от самолети с парашути, да бъдат пилотирани самолети, какви ли не жестоки тренировки. Тъй, че имам един човек, който тренира ентусиазирано, но не е супер подкрепена от държавата и възползва се където може от спонсорирано, откъдето намери, понеже това не е ефтина задача и не я подкрепяме достатъчно много. Тъй, че правят се опити, но всичките те са слаба работа, защото няма държавна подкрепа. Ако има, това би дало ефект. Мисиите Axiom, които се провеждат от компанията Axiom, мисля, ако не може паметта, 4 вече летяха до Международната космическа станция, включват европейски астронавти,
не само, но и европейски астронавти от държави, които не са толкова известни с космическите полети. Например, на една от последните мисии, ако не ме лъже паметта, беше летял дори астронавт от Унгария. Унгария не е известна с нейната мащабна космическа програма, в която постоянно изстрелва хора до Международната космическа станция. Но ето, че ако има подготвени хора, те биха могли да бъдат изстреляни дори от частни компании. Нали, с Falcon 9 на SpaceX, но от частни компании до Международната космическа станция. Това се случва. Обаче ние имаме един човек, ентусиаст, който сам си се готви за астронавт и е млад и е все още в началото на подготовката си. Ние нямаме готовност да изстреляме човек, дори от Аксиом да звъннат на кой отговаря за България. Йоло Денев. А от Аксиом звънят, ало, Йоло, имате ли да прати човек? Ние нямаме човек в момента, който да пратим. Евентуално да пратим Татяна Иванова, което ще е страхотно, аз много ще се зарадвам. Обаче това, нейната подготовка не е официална, не е официална на държавно ниво, макар аз да съм много ентусизиран и да стискам палци за нея, и ние просто сме в готовност да пратим човек, дори ако ни поканят. Тъй че, дано, ама оставате за момента с квантовия астронавт. Това е положението. Така, какво гориво използва Орион? Дали не използва хидразин? Аз всъщност не съм сигурен. Той е европейския сервизен модул, на него е двигателя. Да, мисля, че е монометилхидразин, но така се каже, ракетно гориво използва стандартно. Не е с течен метан като Starship, не е и с водород като SLS. Така. Преди години имаше кастинг и събиране на желащи за полет до Луната от SpaceX. Като бях избрани хората, какво се случи с тях? Сега един от тях водещ на канала. Да, точно, Team Dot. Мисията отпадна. Оказа се... още няма 10 часа. Сигурно ще гледат деца. Този много богат човек, милиардер, чието има малко избяга, защото Язава или нещо такова, азиатец, който беше платил за мисията, се оказа, че много силно се е надявал в рамките на тази мисия той да открие любовта на живота си и своята съпруга. И понеже се оказало, че това е много нереалистично, особено ги прича съпругата сигурно няма да е Team Dot, човека в крайна сметка си изтеглил финансирането и мисията беше отменена. Тъй, че подбудите за тази мисия са били силно необичайни, но отново човешки, както и започнахме подкаста. Ние сме подвластни на човешките наклонности и поради тази причина летенето до Луната е рядко, защото трябва много хора да дадат всичко от себе си, за да стане, а пък хората имат различни цели, ентусиазъм и желания. Поради тази причина онази мисия отпадна. Доминатор BGTV 6029 много би се радвал да коментираме неидентифицирани летящи обекти. Добре, може да ми пише на имейла quantumastronauta@gmail.com. Обаче това не може да го правим тази вечер. Сега друго гледаме. Кога се очаква се най-близо до Луната? В 2 часа и 2 минути ще са най-близо до Луната. Тогава ще се зад Луната и ние няма да имаме връзка с тях. Обаче ще имаме връзка с тях. Мисля, че 20 минути по-късно се падаше и тогава вече, нали, ще разкажат какво, що, как е било. Колкото София си лист развлак горе, да не е нещо такова, да. Канализацията в космоса ли се изсипва? Това е много добър въпрос. Ако отидете по малка нужда, това в последствие на Международната космическа станция се преработва и, както казват астронавтите на станцията, вчерашното кафе е днешното кафе. Днешното кафе става на утрешното кафе. Това е на Международната космическа станция, където имат ограничени ресурси и биват презареждани с вода до някъде, но е било хубаво да се преизползват. Там имат най-добрите филтри, може би на цялата планета, и филтрират водата перфектно. Сега не си помислите, че ще има така послевкус. Филтрират водата перфектно. Обаче на Орион няма такава нужда. Те имат достатъчно вода, за да си осъществят мисията. И колкото са по-леки, в последствие толкова по-добре. Тъй, че ако отидете по малка нужда, конкретно на мисията Орион, после тя се обработва, тази отпадъчна вода, да сте пуснали, и се изпуска зад кораба. Водата.
Обаче, ако отидете по голяма нужда, това се затваря в метални буркани, в метални съдове. Много добре и старателно се затваря и това е нещо, което ще си приберат. Защото това е голяма мизерия. Нали? Като кученцата. Те пишкат на дръвчетата, това няма как да го съберем, ама твърдото си го събираме. Същото и с Артемис 2 мисията. Така, в края на тази седмица... Добре, уфотата продължават. Тайм-аутът е го този. Това май се отнася за доминатора. Добре, доминатора го спираме за днес, каза достатъчно, ако иска да ми пише. А той продължило после, боже ми. Има ли камера, от която се вижда Земята? Да, има. Има много камери по корпуса на Орион и от нея изображенията се записват и ще бъдат върнати на Земята в последствие, но в момента не са интересни. Земята си я знаем как изглежда. Дават ли им някакви успокоителни? Астронавтите са много специални хора. Това са хора с изключително железни нерви и не се налага да им се дават успокоителни. Предполагам, че астронавтите няма усетят лунната гравитация, понеже падат свободно като асансьора на Айнщайн. Това не е въпрос, обаче е много точен коментар. Точно така, в рамките на свободно падане не се усеща гравитация. Гравитация усещаме по два начина. Всъщност, след като намесваме Айнщайн, хайде малко да се обърнем към общата теория. Гравитация може да бъде усетена по два начина. Наобщо казвам, ако сте на Земята и си тежите на стола или на пода, той ви отвръща с реакция на опората и вие разбирате, че тежите някъде. Това може да се случи, между другото, когато се ускорявате от принципа на еквивалентност от общата теория. Когато се ускорявате на някъде, нали, се залепяте за седалката на колата или за седалката на кораба и усещането е същото. Другия начин, по който може да усетите, е с приливни взаимодействия. Ако юмрука ми е Луната и ръката ми е с същия мащаб като Луна, т.е. ръката ми е 6000 км, тези ми пръсти ще се привличат в тази посока. Палеца ми, може би е така по-добре, палеца ми ще се привлича в тази посока. Тъй, че Луната ще привлече ръката ми така, че да се свие. Понеже пръстите отгоре се привличат към центъра на юмрука, палеца се привлича към центъра на юмрука и ръката ще се свие, докато се приближава към Луната. Това е, може би, най-некадърното обяснение за приливни взаимодействия, което някой се показвал, но го показах. Тъй, че с приливни взаимодействия също. Само дето ръката на никой от астронавтите не е 7-8 хиляди километра и приливните взаимодействия практически нямат как да бъдат усетени от телата им. Това са двата начина, по които ние можем да усетим гравитационно взаимодействие. И двата не са изпълнени, тъй че те остават в безтегловност кораба, няма усетят гравитация от Луната. Но тя ще ги завърти, просто те няма да усещат с телата си. От Земята може да се наблюдава примерно с 8-инчов или по-голям телескоп. Ами не. От Земята мисията Артемис 2 не може да се наблюдава. Може радиосигнала да се триангулира с други радиоприемници, каквито ние имаме и на по-високи орбити, тъй че в случай, че искаме да потвърдим, че Артемис 2 е там, технически бихме могли, макар че на нас не им трябва да се потвърждат, те си знаят, че е там. Но няма как да се наблюдава оптично, защото кораба е дори с разпънати панели няколко десетки метри, не съм сигурен дали има 20 метра в диаметър, гледан от Земята. Това е нещо много малко. 20 метра на 400 000 км. Това ако си го намалим 1000 пъти, все едно от София да виждате нещо във Варна, което е 20 мм. 2 см. От София да гледате палеца ми е в... Всъщност, може би някои хора от Варна гледат подкаста. Виждате ли ми палеца? Сега съм на закрита ден, но разбирате колко малко нещо е това. Няма такива телескопи, с които... Така, първо, че Варна е зад кривината на Земята, нали? Земята е кръгла, но дори да можехме да виждаме Варна, няма как да видите палеца на някого на такова разстояние. Тъй, че просто кораба е страшно малък. Той не е огромен, няма как да се наблюдава от Земята. Така, кога ще имаме връзка? Пита Ицака из Бетър. В момента има връзка. Астронавтите са заетите, хората са на работа. В момента не могат да се занимават да приказват през цялото време. Заети са с подготовка на кораба за облитането на Луната, за да може да всичко да е подредено, да си идеалните трябва да се сменят. Между другото, те двама по двама ще наблюдават през прозорците. Единия снима, другия записва какво вижда
и после се сменят, тъй че ще се насмени това, че са 4, за първи по човешката история 4 души наведнъж летят до Луната. Това ще е много интересно. Те ще са насмени, 2 по 2 ще се редуват на прозореца. Трябва да си подготвят и пространството, трябва да си подготвят камери, едно, друго, трето. Астронавтите си имат работа в момента, те хора са на работа. Кое са на работа, не могат да се занимават като мен, да приказват глупости. И за това ние имаме връзка с тях, но те си комуникират си с нас по работа. Не водят подкаст. Иначе има връзка с тях, защото това е първо, че в момента чуваме техни реплики, и второ, че това, което виждаме, са кадри, които в момента се виждат действително от кораба. Китайците имат ли замисъл за Луната? Имат, и той е преди 2300, тъй че ще видим. Живи са. Проблема в тоалетът е бил нищожен и не много интересен. Калин пише, събират си изпражненията в метални буркани и изненадвам се да ги пущат в небитието. Много добра идея, обаче космическия букук за следващи мисии, колкото и малко вероятно е, може да доведе до сблъсък с висока скорост. Никой не иска да бъде ударен с летящ бърз метален буркан с нещо неприятно. Така. Защото Земята е плоска. Не е плоска. Така. Ще изчезнат ли плоскоземците след мисията Артемис? Никой няма да изчезнат. Те се подхранват от пропаганда и хората печелят на техен гръб. И понеже има още какво се печели, няма да изчезнат. Ще видим отново някакъв голям кораб с овалка, без значение дали до Марс или до Луната. Старшип е много по-голям от овалките. Момент. И Старшип вече го видяхме как лети няколко пъти и следващия месец пак ще лети. Тази година Старшип ще влезе в орбита, тази година ще бъдат правени и презарежданията на Старшип в орбита. Всъщност може би, това ще е най-подходящата картинка. Една секунда само ще ми отнеме, за да ви я покажа. Reddit, естествено. Така, мога ли тук набързо да направя една демонстрация? Не се справих. 2 секунди. За да покажем самото изображение. Така, това вече би трябвало да е линк към самото изображение. Добре, ето тук виждаме драконите. Дракон е кораба на SpaceX, който в момента астронавтите летят до Международната космическа станция. Това е Cybertruck на Тесла. Това е човек в истински мащаб. Това е совалката. Как изглежда. И това зад нея е Старшип. Тъй че Старшип вече е много по-голям от совалката и лети няколко пъти годишно на тестови мисии. В рамките следващите 2 години трябва да почне да лети на редовни мисии. Крайно време. Защото в момента SpaceX не са на печалба от него, пък те много силно искат да са на печалба. Колко пари взима човек за такава мисия? Аз бих си платил вместо да ми плаща мен. Макар че астронавтите са на заплата и ще вземат доста пари за това, аз и без пари би го направил. Има ли, ако кораба даде фира, имат ли режим за ръчно управление? Имат, да, ако бордовите компютри дадат фира. Иначе те са на такава траектория, че се завъртат зад Луната и ще каснат обратно на Земята, каквото и да се случи. Дори и сега да едно такова нещо се е случило, да им изпадне цялата атмосфера, те да не си облекат спасителните скафандри на време. Дори това да стане, пак те са на такава траектория, че да паднат обратно на Земята, без да се налага се включат двигателите. Това е тестова мисия, тя нарочно е на такава траектория. Те няма се приближат интересно много до Луната, ще са на около 6000 км от нея, което са приблизително всъщност един лунен диаметър, но на една луна от Луната ще са като разстояние, няма се приближат повече, точно за да са на такава траектория. Не, на 2 луни от Луната ще са. На 2 луни от Луната, защото тя е 3400 км широка. На 2 луни от Луната ще са, за да може да си паднат обратно на Земята и дори да стане някакъв съкатлък, те със сигурност ще се върнат. Тази мисия вече си извърши деорбитиращото включване на двигателите, то беше излитането към Луната. Те са на такава траектория, че със сигурност ще паднат. Няма как да не паднат. Валентин Валев пита, защо предварително са изстреляли сателит ретранслатор, защото струва пари. И е голям пропуск, но не са. Кога се очаква се приводнят и къде? Мисля, че е в източната част на Тихия океан и се пада на 10 април. Винаги има някой тища в Европа ти подбия цената на това. Така е. Така е. Това е положението.
Мисля, че настигнах края на въпросите ви. И вече продължаваме почти половин час повече, отколкото бях обещал за първата част на нашия подкаст. Тъй, че освен ако нямате други въпроси, постепенно отиваме към тази част, в която аз оставям подкаста на НАСА да върви на цял екран и правим малко почивка, защото иначе всички ще спихнем. Интересното ще е след полунощ. След полунощ този подкаст ще продължи с коментари, защото след полунощ ще е най-голямото сближаване с Луната, ще е най-голямото отдалечаване на Луната. От Луната след полунощ те ще могат да наблюдават микрометеорити, които се блъскат в тъмната страна на Луната. Ще разкажа какво... Те надали ще видят монолит 1 на 4 на 9 метра от опаката страна на Луната, ама кой знае, Артър Кларк може да е бил прав. Те, че ще разкаже какво има на опаката страна и това се случи около 2 часа. Тъй, че ще направим малко почивка до тогава. Мадлен Стойчева пита защо отиването е по-бавно от връщане. Това е много добър въпрос. Защото на отиването направиха първо една висока околоземна орбита, за да тестват всички системи с добра възможност да се откажат, ако нещо не работи, и едва тогава излетях към Луната. Имаха 24 часа в орбита около Земята първо, преди да излетят към Луната, и затова в едната посока е по-бавно. В колко часа да сме на линия отново в полунощ? Продължаваме в полунощ. Аз сега ще пусна един таймер. Ще го нагласим. Се вижда някъде на екрана. И така ще процедираме. Това е след час и 5 минути. Тъй, че след 2 часа и 5 минути, след 2 часа и 5 минути продължаваме. Сега ще наглася нещата по екрана, така че се вижда и подкаста. Ще го усилим естествено, за да се чува, и това е за сега. Ще продължим след 2 часа, малко почивка. И продължаваме след 2 часа, когато ще е съвсем близкото сближаване вече с Луната. Тъй, че ще се видим след 2 часа. Try to answer that at some point. I also heard a comparison of the albedo in Aristarchus, that crater, the very high albedo spot. You can see it on the near side. There is a feature called, I believe, Burgess alpha, that is equally or maybe higher albedo. Apologize for the gaps. I'm trying to listen and talk at the same time, but I will try to get some more information to correlate those colors from Aristarchus for you. Understood, Victor, and good call to not bug the window team. Really like the brightness comparisons to Burgess A. Really helpful for the science team. Keep them coming. Thanks. I also heard a discussion about the albedo of Grimaldi being a 10, and how many of us, when we were a little further away, saw that as the darkest albedo, and that the bigger Mare off to the to the east was still dark, but maybe a 7-8. We still think that, but you are seeing color variation, albedo variation inside of Grimaldi as well, and that even on the west side there's still a very dark part of it. But it is still the darkest. It is just not as uniform as it looked when we were farther away. We're starting to differentiate the striations of albedo inside of Grimaldi. Copy all, Victor, and you read our mind. Superlatives like darkest, biggest are really, really helpful for us, so keep those coming.
As we were just mentioning, the crew is slated to perform these science sit reps. They are prompted to do so by an icon in their lunar targeting plan. That one coming down from NASA astronaut and pilot of Artemis 2, Victor Glover. As we discussed, the Capcom is usually the only person in the room speaking with the crew, the capsule communicator. However, today, the science officer, Dr. Kelsey Young, she is the Artemis Science Flight Operations Lead, is speaking with the crew during the flyby to ask any questions that the team may have. To her right is Trevor Graff. He is one of 3 science officers. Those would be Kelsey Young, Trevor Graff, and Angela Garcia, who will also join us later for an interview. Science integrity, I was able to get a view out of window 1, which is a beautiful view. I can see the entire moon that they're looking at. We left the t-shirt up there, so I was kind of peeking through the opening in the makeshift shroud there. And once I was able to get 2 eyes on it, what jumped out at me was Vavilov. It's just peeking out of the Terminator. It's clear of the Terminator now, but it just really jumps out because it's still got the low light, the low sun angle. And so where the, Vavilov has that impact over the top of another crater, where the 2 craters intersect on the eastern edge. So on the side closest to Oriental, where the 2 crater rings intersect, the shadow there is the highest peak in the interior of Vavilov. And so you can see that terrain is there's some real variation in the terrain there, that there's a nice peak where those peaks intersect, where those rings intersect, and we'll get a picture of that. Love the description, Victor, especially the comparison and relationships you just described about topography. And if it's easier for your observations, do feel free to remove the t-shirt shroud from window 1. Absolutely, we will do. Thank you. Those calls coming from NASA astronaut Victor Glover. As we discussed, the crew is working in pairs at the windows. Right now, taking photos are Commander Reed Wiseman and Mission Specialist Jeremy Hansen. Serving as their support team are pilot Victor Glover and Mission Specialist Christina Cook. You're hearing those calls from Victor Glover as he is on that support team, and he is tasked with providing the science sit reps, while the 2 crew photographing and making annotations of the moon are in windows 2 and 3. Windows 1 and 4 are available for the support crew to fly up to, obviously look at the moon themselves, and provide these science situational reports. The view on your screen is part of the lunar targeting package, and it's something that the crew can reference as they are flying by, but this is an animation. You also heard Glover mention Oriental. Oriental is a major feature that the team is interested in today, and it's known as the Grand Canyon of the Moon. Until this mission, the Oriental Basin had never been seen in sunlight by human eyes.
Oriental Basin and its surrounding ejecta could fit within a straight line distance from NASA's Johnson Space Center, where we are at today, to Kennedy Space Center. This a live view in Artemis Mission Control in Houston, Texas, where the teams are monitoring all systems, not just for today's flyby, but on the spacecraft themselves. Again, this is a test flight, our very first flight of humans on the Orion spacecraft. This team has been This team has been monitoring the entire time of the mission, as well as we have been live the entirety of the mission, and we will be continuing to do so all the way through splashdown and crew recovery from the Pacific. This is a visualization from ARROW, the Artemis Real-Time Orbit website that you can also access at any time by visiting nasa.gov/trackartemis, showing us that we are now under 10,000 miles from the moon, 9,948 to be specific, and continuing to count down. Again, our closest approach to the moon today should come about 6:02 p.m. Central, 7:02 p.m. Eastern. However, we will be out of contact with the crew at this time as they begin transiting behind the moon. At that time of closest approach, the distance from Orion to the lunar surface will be about 4,070 miles. Of course, these are estimates at this time, and we'll be sure to provide you with the official numbers once that closest approach has been reached. This shot live inside the Orion spacecraft, where our 4 crew members are continuing with their lunar flyby activities. They have just begun those activities really about 20 minutes ago, so we've got several hours of moon view opportunities. This is still a live view inside that capsule. However, you can see just how dark they have turned down the lights. Actually, they've turned them all the way off. There are a few LEDs that they cannot power off, but turning down these lights gives them better views outside of the spacecraft's windows while they photograph the moon. This also prevents any reflections from inside the spacecraft bouncing up on the windows and interfering with their photography. As we were previously discussing, the crew members are serving on teams, the first team being Commander Reed Wiseman and Mission Specialist Jeremy Hansen at the windows photographing what they see. We heard reports earlier that they could see both the moon and the Earth in the same view, and we are looking forward to seeing the moon and the Earth in the same view as well. That Earth set coming up in just a few hours. While Wiseman and Hansen are at the windows photographing, Glover and Cook are serving as support crew. They are able to assist with cameras. They are also providing those situation reports, letting us know how the team is working inside the spacecraft, what they're seeing, and how they're feeling about it. Those first blocks of teams will last about an hour,
And the crew members are approaching the halfway point into their first observation block. A reminder, we have 5 of those blocks today. So they're approaching this halfway point, during which the crew at the window will switch roles. One will begin taking pictures, and the other will be making annotations on their PCD, that's portable computing device. Both of those crew members at the windows are recording audio of what they see. They are putting on headsets and recording audio into their portable computing devices. Obviously, we are not hearing this right now. This is going to be sent down to the science team, and they will be able to analyze that at a later time. What we are hearing, though, and will continue to hear, are those science sit reps a few times every block. Once this block is complete, about 40 minutes from now, we will have the teams switch. That means pilot Victor Glover and Science integrity, looking out of window 1. I think I may have misreported earlier saying that it was Tycho going over the horizon. That was Copernicus I was referring to. Apologies. It was Copernicus is what is farthest bounding to the east, and that is now like on the horizon or just past it. And Korolev is now a few degrees from going over the horizon. And then, next it'll be Aristarchus Plateau. And so on the west, we are getting a much better view of the Terminator. Looks like we have about 80% illumination of the moon. And Vavilov and 1 Vavilov diameter to the west is where the Terminator is right now. And so other features are starting to peek out there. The center of the illuminated part of the moon is to the lower part is Oriental, and just around Oriental, a lot of light structure is starting to show up. A lot of high albedo, similar to the feature I cannot remember, just alpha and Aristarchus type high albedo in the ring. So when you look at the interior ring and the external ring, it's almost as if the edges are starting to dry up and turn white. If it was something that was wet and got dry, the edges would be the part to dry first. You just kind of outline all the topography in the interior of that wall is like it was dusted with chalk or is starting to dry, or maybe dusted with snow. If this was the Earth, I would say there was snow dumped on some of the ridges on the interior of the rings of Oriental. Also, an interesting part of the discussion that I heard between Reed and Jeremy is that from Glishko to Grimaldi, there are 2 dark features there that look like commas, but in the wrong direction. But there's also a lot of interestingness, just a lot of geometry and squiggles and dots and lines that are starting to stand out as more small features come into view. And there also is a lot of variation in albedo. In some of those, the 2 dark features, for example, have on the southern edge of the larger one, the one that's further to the south, there's a very dark, the one albedo, like the southern and western part of Grimaldi. And the one to the north, closer to Glishko, is also that same dark albedo. And then around them, there are some very high albedo spots just to the north of the southern one, and just to the west, the smaller one to the north. Very high albedo, almost approaching the 10, a 9 or a 10, like Aristarchus. And lots of little bright spots are just starting to pop up in this view. To the north, as you look up at the North Pole, there is a very distinct crater with a lot of very defined central peak that is also 3 in albedo, and all of that area past it, going to the horizon, gets lighter and lighter, and is very, very high albedo. And I will go look and find the name of that feature if I can look that up. And then to the south, really getting some interesting geography and topography in the South Pole Aitken Basin. And the view of the South Pole is quite amazing. We've got some Terminator there, as well as the limb view, and there is a very distinct crater
go look up the name of that one because it's also giving a lot of good topography due to the shadows that I'm seeing. But that's I was trying to bound the view that I'm seeing for you and got distracted by all of these interesting albedo variations that are popping up in the interior. But that's the view that we see just a Vavilov diameter to the west beyond is where the terminator is. Just beyond, I think Copernicus is the easternmost feature that we can see. A very nice ringed, very nice structure crater to the north with a great high albedo central uplift to the north, and the south is dotted by a very characteristic crater with a lot of terrain, shadow features, and I will go try to find some landmarks to put names with those. Any questions for the observation team? Integrity science, love the descriptions. You're definitely looking odd up there. Appreciate seeing the training being implemented. Especially interested in your descriptions of the dark patches. You compared the comma-looking features to the albedo you see in Grimaldi and noticed that you're starting to see those color differences popping out. Any observations you want to make, especially when you get on, the PCD in a little bit, would really help us tease out the differences in those dark mare deposits. Great description, Victor. Keep them coming. Absolutely will do, and I know you've got descriptions on both of the window observers right now as well. Keep them coming. Great evidence of how well trained this crew is by the science team. NASA astronaut and pilot of the Artemis II mission, Victor Glover, calling down a situation report, noting several different features on the moon and such descriptions, even saying that it looks like snow on some of the peaks. Obviously, we do not expect that to be snow, but referencing that as some of the lighting on how it looks to the Artemis II crew from their current position. The team is slated to be switching their positions at the windows now. Both Reed Wiseman and Jeremy Hansen have been at windows 2 and 3, one taking photos, one making observations and annotations on their portable computing device. At this time, we also anticipate that they are looking at a crater duo. One of those is Glushko, and the other is Ohm. The team is looking to know the extent of Glushko's ray system and how its rays differ in the mare versus the highlands. They also want the team to compare the ray systems of Glushko to Ohm. Ohm is considered a young crater. And if you've ever seen a photo of the Richat structure, it's also known as the Eye of the Sahara. It's 40 kilometers in diameter, and that could fit within Ohm's interior. The team is specifically interested in descriptions of that ray visibility, including the color, albedo. Remember, albedo is the brightness or the surface reflection, and the reach.
Again, I am using the same lunar targeting package that the crew is referencing on board right now. This helps keep them on time as well as prompt them for when they need to make a call down to the science team and report what they're saying. It also gives them reminders of when they need to swap positions at the windows. Additionally, I'm using the Artemis II Lunar Science Passport developed by Amber Turner and the Artemis II Lunar Science team. Now, this passport did not fly with the crew, but they used it extensively as a study guide here on Earth. So a lot of the descriptions and comparisons you hear today are developed directly by the science team. We are now 4 days, 20 hours, and 43 minutes. Science, integrity, that crater to the north, that is, it's like we've got one in the north that looks like just a textbook crater, and one on the South Pole as well. The one on the north, I think, is Pythagoras. And what I wanted to highlight about that is it is either a very distinct central uplift or just a very defined area of high albedo. If a majority of the crater, especially the floor of the crater, is, say, an albedo of 5, this center, and only a tenth of the diameter of Pythagoras is an albedo of 2, maybe 3, but it is very bright and it stands out. And then between that crater and the actual, what is the horizon from here, there seems to be another crater right on the horizon. And right on the edge of that is another patch of that albedo. It seems to be between the two craters. It's hard to tell from this grazing angle. But there is another spot just further north beyond Pythagoras. Between the two, I can draw a picture of this one and show you where that very high albedo, again, another 2 albedo surrounded by 5 and most of the area bounding it. Integrity science, thanks for that. We agree with the Pythagoras assessment. And as a follow-up to your previous report, the SIR had questions about topography comparisons between the North Pole and the South Pole of the Moon, if you're willing to provide words on that. Topography comparisons, absolutely. And if you have any idea what, if you draw a line between Pythagoras and the western edge of the outer defined ring of Oriental, it intersects a beautiful textbook crater on the south. I would love to know the name of that. The topography differences, now the South Pole has a little bit of a benefit that it has more of the terminator, and I can see a little more shadowing there, but there's a nice crater right at the South Pole, so that's the main thing defining the topography there. Seems to be quite a bit of elevation change. I can see some very jagged shadows, a 90-degree just to the west of that crater at the South Pole. I can see a very distinct change in the shadow directions, indicating, I don't know, a very high wall or a very deep canyon just to the west of that. And in the north, it seems to be that from sort of the edge of the mare that's dark, which is maybe 1 Pythagoras diameter south, if you draw a ring about that, maybe the top 7 degrees of the moon, and just draw a ring around that, the near side is an albedo of 5 and looks quite smooth from here. And then along the same edge of the mare, the edge of the mare that kind of Grimaldi's just outside of, Glushko is just outside of, Carroll Crater is just outside of, and you start to see the stark differences between the darker 7/8 and the 5s and 6s, the 4s and 5s. If you follow that line up to the north, that line is also where the change in topography happens at the North Pole. The line defining the light and dark on the edge of the mare that you can see from Earth. Draw that line, roughly the midpoint of all that, straight to the North Pole,
And on the side facing the Earth, you see smoother topography and dotted by Pythagoras and its next door neighbor crater. And then on the far side, you see a lot more cratering and a lot more topography. And again, the far side has the benefit of a little terminator there, but I am seeing a variation in the topography. It seems to be more jagged and a more challenging place to find a place to land and to even traverse in the south, all around the South Pole. And at the North Pole, it would be more challenging to translate on the far side of the North Pole compared to the near side of the North Pole around Pythagoras. Copy all, Victor. You really help paint a contextual picture of what you're looking at. We really appreciate the way that you're guiding us into the areas you're seeing by drawing comparisons between recognizable features. Thanks for that. Kelsey, another little science sit rep moment, something I just heard from the window team is the more I look at the moon, the browner and browner it looks. I thought that was an interesting observation. The two observers have been on timeline, no hardware issues. They did start to talk a little bit about another feature that you'll hear more about on the recordings that they call the handprint. That was at the end of their Glushko and before they moved into their current target. They thought that was worth chatting a little bit more about. And they're preparing to switch after this. Houston copies and concurs. Hey, Houston and science, integrity, another just observation from the human. My eyes have shifted a little bit since I've been up here. I've been wearing my reading glasses to look at the PCD. Well, this is a very taxing event on the eyes, looking out the window and seeing the very bright moon, then coming back inside to the dark cabin and trying to work cameras and microphones and logistics and lunch and those kinds of things, and then looking at the PCD, which is dimly lit. It's just been an exercise. It is a difficult thing to manage it. I'm up and down on the glasses and then having to wait as my eyes adjust when I come back in. As soon as I look back into the cabin from looking out the window, I can feel my eyes adjusting, and I just have to work through it as they adjust. Appreciate that report, Victor, and know that we are prepared to read you up targets from the ground if that would give you the ability to keep your eyes focused on the moon and not having to swap between that and the PCD. Just let us know. Yeah, we appreciate that, science, and we will also do that for the window teams, and we'll back each other up that way as well. But we appreciate that. We may take you up on that. Thanks. Continued detailed descriptions from the Artemis 2 crew aboard Orion. Again, this is a test flight, the first time we've flown humans aboard this spacecraft. So every detail, even that it's difficult to look outside the window and then back at the PCD, that portable computing device, every single detail is appreciated as we prepare for future missions. Glover also mentioned that he is now wearing his glasses now that he's in space and that his eyes have shifted a bit. This is something that happens when our astronauts go to space. There is a fluid shift from the lower half of your body up into your head, and that can cause changes in your eyes. It's something that we have seen over time for some crew members, especially now that we have been living and working on the International Space Station for over 25 years. Again, it's clear that these Artemis 2 astronauts have undergone extensive lunar science training, including classroom instruction, fieldwork, and high-fidelity simulations. Training expeditions even took place in analog environments like the Icelandic Highlands and the Kemasasin impact crater in Labrador, where crews practiced identifying and describing geologic features under varying conditions.
Additionally, here at Johnson Space Center, Orion mock-ups were used to rehearse crew choreography, including three-dimensional space management with an inflatable moon globe to simulate the flyby. And while on Earth, the crew also used that small lunar passport that I mentioned with descriptions, photos, and prompts to help them study the features we hope they'll see. Now, this is a view from their lunar targeting package at this time, helping them determine what they're seeing on the moon, as well as on the left, keep up with what their next target will be. As you can see, we have got a long list and an exciting day ahead of us. It's now been 4 days, 20 hours, and 53 minutes since Orion launched atop the Space Launch System rocket from Kennedy Space Center in Florida with our 4 crew members aboard. NASA astronauts Reed Wiseman, Victor Glover, and Christina Cook, and Canadian Space Agency astronaut Jeremy Hansen. The Artemis 2 crew passed a major milestone today when they passed the Apollo 13 distance record at 12:57 p.m. Central, 1:57 p.m. Eastern. That Apollo 13 distance record was 248,655 statute miles from Earth. And Houston, another observation, whole moon. When you look at the moon, something I've never seen in photographs before but is very apparent, all the really bright new craters. Some of them are super tiny. Most of them are pretty small. There's a couple that really stand out, obviously. And what it really looks like is like a lampshade with tiny pinprick holes and the light shining through. They are so bright compared to the rest of the moon. We copy, Christina. Thank you. Looks like you guys might be doing it, but remind you to swap positions at the window and take your SD cards with you. We're loving everything that you're calling down, so keep it up. Again, Orion previously surpassed that Artemis or the Apollo 13 greatest distance from Earth by humans. That was 248,655 statute miles from Earth, and Orion now 250,294 miles away from our home planet. The spacecraft is 9,033 miles away from the moon and growing ever closer. At its closest approach, it'll be about 4,070 miles away, and we will make sure we confirm what that distance ends up being. This is an approximation and an estimate ahead of that moment. We're anticipating them to make that closest approach at 6:02 p.m. Central, 7:02 Eastern, when they are in a loss of signal, transiting behind the moon. They will be the first humans in over 50 years to fly behind the moon and lose contact with Earth. We will regain that contact about 40 minutes later as they reconnect to the Deep Space Network, emerging from behind the moon, and we will look forward to seeing an Earthrise. Again, the crew is currently in their position swap portion on their timeline. This allows crew members the opportunity and the experience of all roles necessary during today's flyby. Right now, those 2 crew members at the window have swap positions.
Again, the crew at the windows swapping positions. Right now, that crew is Commander Reed Wiseman and Mission Specialist Jeremy Hansen, while Victor Glover and Christina Cook serve as their support flyby crew members. That's why you are hearing Victor and Christina during those science situation reports. Those voices will change in about 30 minutes when they take a turn, taking photos and making annotations while at the window. Houston, integrity. I wanted to provide an observation or a little bit of descriptive nature on something that we saw on the first day we had good moon views. This was when we saw more of the near side, and the ground helped me out with identifying Mare Imbrium. Mare Imbrium, when you have the western limb also in view, looks completely different than the normal view we have of the near side. It is the most striking feature of the western limb view that we had. And the mountain chains that form its eastern side are very prominent, but they actually stand out more than I'm used to seeing even on the western side, and the whole thing just feels like a big bump. It actually looks like a large healing wound with a high albedo forming the mountain chain around the impact basin. And I just don't think I had enough chance to describe how striking it was on that western limb view as we were coming in a couple days ago. Christina, science, absolutely love that, especially since that's a feature that all of us here on Earth can observe from home. So I'm sure tonight everyone's going to be going out and looking for evidence of that beautiful topography you just said. Thanks for those words. The view on your screen coming from Orion, a camera mounted on the spacecraft's solar array wing.
Toward the right of your screen, the near side is the hemisphere we see from Earth. That is identifiable by those dark splotches, which are ancient lava flows. Science integrity. A question and a comment. Question is it possible that we're seeing a Schrodinger basin from this vantage point in the Terminator at the South Pole? And the comment is the rays coming out of are less distinct. We are not seeing the bright rays coming out of it, but the sort of 9 o'clock wedge that is formed by the change in albedo from the interior portion that is to the northeast to the surrounding lighter mare that's 270 degrees to the west. That 90 is very distinct and interior. You got some great descriptions from the two at the window about the colors in there, but in that darker part, in that wedge, you've got some really interesting color, even though the rays, the distinct difference in the albedo almost look like rays, but it's not the rays coming out. It's the just change in that albedo. Integrity science, that is very intriguing. Those color rays coming out of rather than sort of albedo. And as answer to your question, we do not think you can see Schrodinger. It's in darkness as of now. But thanks for that description, and it sounds like the pair at the window's got great descriptions that we're definitely going to dive into tonight. Okay. If you could help me, I would still love to know what it is. There's a very nice crater. You're going to likely have a lot of pictures of it. What would be right in the Terminator at the South Pole or close to the South Pole where it's intersecting the Terminator right now? Yeah, Victor, we're assuming you're talking about, kind of if you're looking at the Terminator, it's basically like 70% down from the North Pole. Is that where you're looking? Contact, yes, that is where I'm looking. Integrity Houston, that is an enabled caution for wastewater dump required. We have hit our limit. As expected, no crew action. Copy, no crew action. You are. And integrity science, we're trying to figure out what you're looking at there. Is it like right on the Terminator, or is it in the eliminated portion next to the Terminator? While we wait for a response from the crew, the Terminator is that difference between day and night, or brightness and darkness, that you see on the moon. We see this from the International Space Station as well, looking down at Earth. And science from integrity, excuse my space orientation adaptation. If you draw a line between Glushko through the center of Oriental, and then another line from Glushko through the southern tangent of Oriental, that line would almost perfectly intersect tangentially the crater that I'm talking about, and it is on the Terminator. So yeah, I think I'm not looking at the South Pole. I was a little twisted. That line description was really helpful. I have eyes on the SIR right now, and they are actively discussing lunar geography. We will be back with you shortly. You're hearing a couple of voices today in Mission Control Houston. One of those is Dr. Kelsey Young. Integrity science, we believe that's Zeeman Crater. Oh, I floated away from this
We believe that that is Zeeman crater. Zeeman. Okay, and can you say the first letter? I may be pronouncing that wrong. What's the first letter of that word? Zulu. It's Zeeman. Copy. Thank you for that. Yes, we've got a great view of that. And when I went back to the window just now, the view has completely changed. Our trajectory is taking us to a new view, and I'm looking more into Babalov. I've got a nice, great view into Babalov. I'm actually away from the window right now, so I'm going to go try to give you some bounding words on the view that we're seeing. But I've got to get back to a window in a minute. Understood, Victor. You're defining new views of the moon in more ways than one. Again, when you hear calls down to science or from science, that's Dr. Kelsey Young, the Artemis Science Flight Operations Lead here at a console in Mission Control. You also hear communications with the crew from Canadian Space Agency astronaut Jenny Gibbons. She is the Capcom for today. She is a backup Artemis 2 crew member. Those calls from pilot Victor Glover asking about a feature he was seeing, specifically a crater on the moon. Meanwhile, the team here in the science evaluation room was actively working together to determine which feature he was describing. The teams at the window have continued to move through their targets, including Ohm, Aristarchus Plateau, Reiner Gamma, and we are preparing for the cabin and window teams to swap. That's when we'll hear more from Reed Wiseman and Jeremy Hansen when they take on these support roles, while Christina Cook and Victor Glover are at the windows photographing and annotating. As we briefly mentioned, if you look towards the right side of the moon, essentially, this live view coming from a camera outside the Orion spacecraft, and if you look on the right side of the moon where you see those dark patches. Wow, yeah, I wish I had some more time to just sit here and describe what I'm seeing, but the Terminator right now is just fantastic. It is the most rugged that I've seen it. From a lighting perspective, there are little islands. There are islands of terrain out there that are completely surrounded by darkness, which indicates some real variation in terrain. Up to the north, there is a very nice double crater. It looks like a snowman sitting there, in the 5-10 degrees below the pole in the Terminator. And then on the southern edge, there's almost like a hole. It looks like a hole, and it's the diameter of Vavilov size, just blackness, and then a wall of bright, and then it goes back to the black beyond the Terminator. So there's it looks like there's just a gigantic hole right there, 1 Vavilov diameter east of the Terminator. And as you go south, the Terminator is not a nice smooth arc. It's just jagged. There's almost a 110-degree turn in the shadow as opposed to the nice smooth arc, again indicating some really interesting variations. And I'm sure we'll get some photos of that. And then one of the craters further to the south of Vavilov, maybe halfway down to the South Pole, is not only looks like just a deep hole, and then there's like 2 island rays pointing off to the west and north that indicate very high ridges and very deep canyons coming up out of that crater. So again, just some really interesting visual illusions going on with the
integrity science. Oh my gosh, that was an amazing picture you just painted. I glanced over at the SIR video and I literally saw fist pumps in the air. Those types of observations are things that humans are uniquely able to contribute, and you just really brought us along with you. So thanks for that. That's awesome, Kelsey. Did you get a sit rep updating you on a slight change in logistics for PCD use? Christina, this is Houston. We did not, but we will take it now. We slightly changed the PCD plan for the window observers. The two window observers kept their PCD. So in other words, the one that window 2 went to window 3 and the one at window 3 went to window 2 when they swapped rather than staying at the window. We'll plan on all observers keeping the same PCD for all observations. Copy, Christina. That makes sense to us, and good plan. We are coming up here on a cabin and window team swap. Let me know when you're ready for a quick vehicle status. As you heard, science. Go for the vehicle system update. Howdy, Reed. We don't have much for you. We just wanted to let you know that toilet right now is no-go for use as we stick with the predetermined limit for now. All crew members, please use CCUs. Otherwise, Orion is looking very good. And you have 15 minutes in this handover time where we expect Victor and Christina to switch to the windows and you and Jeremy to be in the cabin assisting. Let us know if you have any questions. No questions at all, and they're in the swap right now. The first thing I'll tell you, I floated up to the docking hatch window and just what I'm going to call the Mari around Oriental just looks so different out the docking hatch right now. It's quite a bit darker. It's the same darkness, if not a little darker than Grimaldi. But it's cool after just being in the 400 mil for the last half hour, looking up close. I got pictures of everything Ike was just describing on the Terminator. It really is a fascinating Terminator. And then Oriental just looks so dynamic right now. It's very three-dimensional out the docking hatch compared to what I was just looking at through the 400 mil. We love it. We are getting a sneak preview from one of our SAW cameras at what you're looking at, and we see some of what you're describing. We cannot wait to see your photos. Thanks. Yeah, Jenny, I wish you had some longer lenses on those solar arrays so you could see the whole moon, but man, it is, or the up-close moon, not the whole moon, but it is just fascinating here. It's so cool. All right, MPO and Inco, take notes. We want a zoom lens on those saws next time. Thanks, Reed. Affirmative. As the crew gets ready to switch positions from the window crew going back to the support crew and the support crew flying up to the windows. This view inside the room, Capcom Jenny Gibbons speaking with the crew, Canadian Space Agency astronaut. The crew has continued to provide excellent descriptions of what they are seeing on the lunar surface.
In this picture, or in this live view actually, from Orion and a camera mounted on its solar array wing, if you look at the dark portion on the right side of the screen, those are visible from Earth. That's considered the near side. Those are ancient lava flows from a time early in the moon's history when it was volcanically active. And if you look towards the left, there's that dark, large crater that appears to the left of those lava flows. That's Orion's Hall Basin. It's about 600 miles wide, and it straddles the moon's near and far side. And this mission is the first time that humans have ever been able to see this with their eyes in the daylight. Again, you hear conversation about that terminator. You have a great view of that as well. That's the difference between light and darkness on the moon. Victor Glover explaining that as a very jagged looking terminator due to the peaks that they're seeing and the craters that they're seeing as they prepare to cross over the far side. You also heard science officer, the Dr. Kelsey Young, Artemis Science Flight Operations lead, sharing with Victor Glover that his responses are truly something that only human eyes can discern or provide. So we've previously discussed how having humans observing the moon on this mission is being combined with lunar robotic data to help us maximize what we know about the moon. So part of that data comes from the Lunar Reconnaissance Orbiter, or LRO. This orbiter provides the robotic foundation that makes Artemis 2 lunar science possible. LRO has been orbiting the moon for 17 years, which makes it the longest operated lunar orbiter in history. And it's also the only American spacecraft dedicated specifically to lunar science and exploration. Artemis 2 lunar observations are designed to complement data like the detailed surface images from LRO. So while LRO provides those detailed high-resolution maps of the moon's surface, the Artemis 2 crew adds human observations that focus on regional context and relationships between features, giving scientists a larger geologic picture. Now, this combination of robotic and human observations strengthens lunar science. LRO delivers precise and repeatable measurements over long periods of time, while the Artemis 2 crew contributes real-time visual descriptions and context that robotic instruments alone cannot provide. The best description I've heard while preparing for this mission is to compare the difference in looking at the moon with your own eyes on Earth and trying to take a picture with a camera. The camera truly never does it justice, and it's much easier to describe and perceive what you're seeing with your own eyes than to take a photo. These Artemis 2 astronauts can rapidly scan wide areas and adjust their focus in real time, as well as describe relationships between features. The crew will also observe the same regions multiple times under changing lighting conditions during the flyby and provide perspectives that would take robotic missions years to accumulate. During the Artemis 2 mission, LRO is also attempting to observe some of the same lunar features that the astronauts are studying. Collecting this data simultaneously highlights how different instruments and human eyes provide complementary information about the moon. This LRO data plays a direct role in preparing for future Artemis missions. Its measurements of topography, surface temperature, composition, radiation, and lighting conditions are used to assess hazards, identify safe landing sites, and locate potential resources such as water ice near the lunar South Pole. This mission, Artemis 2, represents the point where years of robotic preparation are paired with human exploration for the first time in the Artemis era. So together, LRO, the Lunar Reconnaissance Orbiter, and Artemis 2 are demonstrating how NASA moves from mapping the moon robotically to exploring it with humans. We are laying the groundwork for future Artemis missions and sustained lunar operations. A check-in with Orion. We are now 4 days, 21 hours, and 22 minutes into the flight of Artemis 2, our crew aboard the Orion spacecraft. We are now 8,153 miles away from the moon, 250,742 miles away from Earth. The spacecraft is traveling at 1,030 miles per hour.
with the long lens, and we're just getting ourselves oriented here. It's a cool view in the cabin. It's actually a cool view to be off the camera now and looking at my crewmates getting up to their observation post and looking in. It's super fun. Copy, I'll read. We like it. As we heard confirmation from NASA astronaut and commander of Artemis 2, Reed Wiseman, they are now switching positions of the support teams and the observation teams. So initially, Reed Wiseman and Jeremy Hansen were at windows 2 and 3 in the Orion spacecraft, taking photos and making annotations in their PCDs, portable computing devices. They were also giving audible descriptions into their PCDs, wearing headsets with microphones and providing recordings that the science team will be able to listen to later. We were hearing from NASA astronauts Christina Cook and Victor Glover as they made observations as part of the support team. Now, as these teams are swapping, we anticipate hearing more from Reed and Jeremy as they'll be on the support team, while Victor and Christina will be at the windows taking photos and making annotations.
4 to block out the ambient light from a very bright planet Earth. And it'll be interesting to see if in the data Victor and Christina see any differences from me and Jeremy with that window blocked. It's a lot darker in the cabin now. Copy, Reed. We're taking note, and we'd be curious too. We are live in the Artemis mission control room during the lunar flyby of the Artemis 2 crew, the first humans to fly by the moon in over 50 years. Orion launched 4 days, 21 hours, and 30 minutes ago atop the SLS rocket, Space Launch System rocket from Kennedy Space Center in Florida. Our 4 crew members inside the spacecraft are transitioning their positions. The cabin and window teams have swapped. Currently at the window, we have Victor Glover and Christina Cook, NASA astronauts, and serving as support, Reed Wiseman and Jeremy Hansen. For our crews at the window, they are using handheld Nikons with an 80 to 400 millimeter zoom lens. There are also GoPros on each of the solar arrays on Orion, and that's where this view is coming from right now. We have an interior camera of the crew as well, but they have dimmed the cabin lights. They've actually turned off the cabin lights to allow them to better see outside of the spacecraft. This also helps prevent any reflections from lights inside the spacecraft reflecting onto the windows while they are photographing the moon. We talked a little bit about the views and the cameras being used on the Orion spacecraft. And again, we do have GoPros on the tip of each solar array wing.
Now, the bandwidth is a little bit limited because having a crew on board, we do have to downlink a lot more data. That includes their environmental control and life support system. We are not the only data, this view that you see, coming down from the spacecraft, and so we do rely on sharing some of that with the other flight controllers in mission control. This helps the team monitor all systems aboard the spacecraft and ensure the safety of our astronauts. We are standing by for a situation report from the crew aboard the spacecraft. They've been imaging the whole moon. There is now a new crew at the window. That would be Victor Glover and Christina Cook. And so being it's their first time since they have moved up to the window positions, they have a chance to orient themselves and describe and take pictures of any color or albedo variations across the surface. Reminder, albedo is the brightness or reflectiveness. Integrity science for a science sit rep when you're ready. Houston Integrity, we have no external view of the moon right now for the floating crew members, so my only science sit rep is that we have Victor in window 3 doing observations and Christina in window 2 with the long lens. Integrity, we copy. Are the shrouds still on windows 1 and 4? And if so, would you consider trying to get a view through one of those windows? We cannot take the shroud off of 4 because the Earth is too bright and it's impacting Ike's peripheral vision. And then I can get a grazing glimpse out the docking hatch window. I can see Oriental south down to the South Pole. And the primary thing that I see from Oriental right now is just the long trenches that come out. And, you know, when you come out the north side of Oriental, the ejecta kind of boulders across the northern half of the far side. But coming out the southern half of Oriental, I just see those large, here they look like gorges. They're almost like rain when it comes down the Grand Canyon and fingers off into the desert, kind of what it looks like. Also, Burgess Alpha is extremely bright. It's the brightest thing that I can see. Even brighter now than Aristarchus, which is heading off to the Terminator. It's almost impossible now to see Aristarchus, the thing that Jeremy and I looked so much at. I can just barely see the crater rays from Ohm, and I would say for albedo right now, I would go back to Grimaldi is still extremely dark, especially in that southwest corner, and there are parts of Oriental and the outer ring of Oriental that reach that same level of darkness, especially
actually the rings of Oriental reach the same level of darkness as Grimaldi. And then south of Grimaldi, Jeremy and I were noting a few other just really dark areas of cratering, mare there, and those have that same darker albedo. But Burgesshoff is the brightest, and Grimaldi is the darkest. Integrity Science, that was a great description. Thank you, and thanks for the docking window geometry to give us that description. Any comments before you go on the annular ring in Oriental? The annular ring, which I think everybody kind of describes as like a pair of lips or a kiss on the far side of the moon from here, is very circular in nature. The northern part of it is wider, darker. The southern part is much lighter. It is very neat looking, and but it is far more circular than I remember it looking in our training. The darkness of the northern side of the annular ring is the same darkness from here out this docking hatch window as the center mare in Oriental. Not quite as dark as Grimaldi, but it is probably only because dust and lunar regolith has kind of impacted over time. Reed, that's exactly what we were looking for. Thanks so much. You have heart hands coming out of the SIR. Say that again, Kelsey. Just saying that the SIR was really excited about that. That annular ring was something we were really eager to hear about, so thanks. Yep, you bet. And now Victor and Christina are moving on to Oriental. I got them situated over there a little bit late. That was NASA astronaut Reed Wiseman, now providing a science sit rep as he is away from the windows most of the time. He is working as the support person along with Jeremy Hansen in the spacecraft, as Victor Glover and Christina Cook are now at windows 2 and 3, able to photograph the moon. Christina and Victor are also providing recorded information to their portable computing devices, that's their PCDs, and the science team will have access to that at a later time. They will then review it and compile all of this data to help further our understanding of the moon. One of the items you heard mentioned was Oriental Basin. This has been a very exciting opportunity for the crew. They have all been very excited about seeing Oriental, as well as the science team has been looking forward to it. It is known as the Grand Canyon of the Moon, as we discussed earlier. From the pictures, the science team is hoping that the crew will take centered images of the entire basin and surrounding craters in a single frame, but also use those 80 to 400 millimeter zoom lenses to create a mosaic entire basin. With their unaided eyes, the science team is hoping the crew will describe southern dark annular ring, which you heard Reed just describing, as well as any color, albedo, texture, or topography across the mare patches and ring mountains. Science team reports that the observations will be used to study the geologic evolution of the youngest lunar basin and to inform formation hypotheses for the annular ring. And again, another fun fact about Oriental is the diameter is the same distance between Johnson Space Center, where we are today, and Kennedy Space Center, where the crew launched on April 1st.
This live view from the Orion spacecraft on the Artemis 2 mission, now 7,373 miles away from the moon, 251,130 miles from Earth. Again, the Artemis 2 crew passed the Apollo 13 record of the humans farthest from the Earth today at 12:57 p.m. Central Time, 1:57 p.m. Eastern Time. That distance set by Apollo 13 was 248,655 statute miles. We have clearly passed that, and we expect to pass that by about 4,105 miles. That will be when the spacecraft reaches its farthest distance from the Earth. It could be around 252,760 miles, but again, these are approximations and our targets, and we will make sure to report back the final numbers once we have them. We have some refined times of when we expect to have Earth set of Earth behind the moon while Orion flies behind the moon. That would be about 5:41 p.m. Central, 6:41 Eastern. The spacecraft would make its closest approach to the moon at 6 o'clock Central, 7 Eastern, and that would be about 4,066 miles. And then at 6:02 p.m. Central, and the spacecraft will reach its farthest distance from the Earth. We anticipate that will be about 252,755 miles, which would be 4,111 miles farther than Apollo 13. We would see Earthrise again at 6:21 p.m. Central Time, and a few minutes later, regain communications with the crew. Currently aboard Orion, Victor Glover and Christina Cook are the two team members conducting lunar flyby observations, meaning they are using the Nikon cameras to photograph the moon, and their PCD, or the portable computing device, to conduct annotations. They are both recording information that will be downlinked to the science crew, and tomorrow morning the science team will have a conference with the team while the information is so fresh. They'll be speaking with the crew about their observations and their data collection. Otherwise, most of tomorrow, flight day 7, is considered an off day.
We are on flight day 6 of the Artemis II mission, the first time in more than 50 years that humans will observe the moon directly, providing a critical opportunity to practice how lunar science will be conducted during future Artemis missions. If you're just joining us, the crew is well into their lunar flyby observations, and we anticipate that we will hear from them soon. A few times every hour, they are slated to call down with science sit reps or situation reports. We most recently had one from Commander Reed Wiseman. He and Jeremy Hansen, mission specialist, were first at the windows today to photograph and make annotations of what they were seeing. Therefore, we heard more from Victor Glover and Christina Cook earlier in the day during those first blocks. But now that Reed Wiseman and Jeremy Hansen are on the support side, they are the ones calling down what they are seeing from windows 1 and 4. Earlier, we heard that the Earth is so bright in window 4, they have had to temporarily cover it with a t-shirt. The moon preserves a near-continuous record of solar system history that has been erased on Earth because the moon doesn't have an atmosphere. So things that we experience on Earth, like weather or plate tectonics, don't really apply. So the lunar surface retains evidence of ancient impacts, volcanism, and solar activity that scientists can study today. And studying the moon helps scientists understand how planets formed and evolved, how the moon influenced our own planet Earth's history, and how the sun shaped conditions across the inner solar system. The moon also serves as a unique platform for studying the broader universe. Artemis science is designed around questions best answered by humans, working alongside robotic systems, combining decades of robotic lunar data with real-time judgment, context, and adaptability that only humans can provide. This mission, Artemis II, is serving as a proving ground for lunar science operations, which allows NASA to test how science is planned, executed, and supported during a crewed deep space mission ahead of our future Artemis flights. Integrity, time for a window team position swap. So Victor and Christina, please switch places if you've not done so already, and remember your SD card for the camera. We're in the swap right now. They're wrapping up their last comments, and they'll switch over and change guards in the long lens. Copy. As you heard in that call, it is now time for the team members at the window to swap positions. That means Victor Glover and Christina Cook will be switching roles. One of them has been photographing the moon with a Nikon with an 80 to 400 millimeter zoom lens, while the other was making annotations on their portable computing device. And both are recording audio that the science team will be able to listen to. We are now 2 hours and 10 minutes until we expect to lose signal with the spacecraft as they fly behind the moon. And the next target for the crew is considered a crew choice event. They have the option to focus on any regions or patterns or features that interest them.
The science team has asked the crew to capture pictures that illustrate their choice, as well as at different zoom levels, and to describe why those certain features or regions caught their eye. Those recordings are part of what are being saved on their PCDs, portable computing device, that will be sent to the science team for analysis. The crew has been allotted 8 minutes for this crew choice event, and it's also a time for a scheduled sit rep or situation report. So we expect to hear them calling down what they are seeing soon. Something that the crew or that the science team has used to help prepare the crew is a cue card. These ask for a feature ID if they happen to know the type or name, and if it is a target. Of course, in this situation, when they have a crew choice, they do not need to, it may or may not be a target. They want to know the location and the observation style. They've also asked for the geometry of what's being captured, the size, shape, boundary, and preservation, as well as the color and shadow. So the color tone, the albedo, that reflection or brightness, and any shadows or illumination. Next, they're interested in structure and texture. That includes slopes, structures, and textures, of course, and geologic relations, like association to other features, any contact to those features, and of course, their thoughts, impressions, or interpretations. They are interested even in emotions and excitement that the crew may be having. This flyby day has been practiced in many ways, even in Sims here in Mission Control, Houston. The team also conducted some field work, learning how to look for specific geologic features. They also photographed a large globe, and the science team helped them determine which features they would be targeting and how to look at those. We have a few more minutes that the crew would be photographing their crew choice. Again, this is NASA astronauts Victor Glover and Christina Cook at the windows. They will then move on to another discussion portion. This is for the far side albedo, that reflectiveness, and color that they are seeing. We heard earlier about some browns seen on the moon, which is very interesting, especially here from Earth, where we are just seeing whites, grays, and maybe even black at some points. When they get into that discussion for far side albedo in a few minutes, the theme is looking to know how that color and albedo is, what those variations look like across the far side. On the right side of your screen, the Science Evaluation Room, or SIR, where team members are looking real time at what the crew is seeing. And even earlier, we're... Houston Integrity, you ready for a science sit rep? We'll take it. Okay, the crew has swapped positions. They're in their crew choice.
element. I've been listening to both of them for a little bit, and they're really enjoying. They both decided to pick the Terminator, and they're spending a lot of time looking at the Terminator, just talking about the resolution that they can see, the depth of the craters, and the various interesting and unique excavations that they can see. So Victor is on the long lens, and Christina is just looking out the window, and I'm sneaking a peek in t-shirt window. It looks like, I don't have the best angle here, but it looks like Aristarchus is on the limb of the moon now. It's amazing how quickly it changes as we speed around the far side of the moon, stuff that's leaving our field of view, and now we have a lot of the dark side of the moon that, it's missing for us right now, but it would be in view if it was lit at all. Jeremy, science, thanks for that sit rep. Do have a question. A few times we've heard you and the other crew describe change during the course of your flyby. Would be interested in future descriptions of more verbosity about how it's changing. Thanks for the great sit rep. Yeah, Kelsey, sounds good. We are definitely keeping an eye on that. My eyes are just not readjusted. The moon is so bright when you come back to the window. I was just in the interior of the cabin. I've come back to t-shirt window, and it's just overwhelming brightness, and my viewing angle is a bit challenging, so I won't be able to give you great observations from this window. But I will talk about something that I was talking a lot about in my recordings earlier, which was we've been talking about some shades, and so we have obviously the dark and the light gray, and then we've talked about naming some colors, a brownish hue and a greenish hue. And I'll tell you, like right now, Aristarchus, the plateau is hard for me to see from this window, but that had greenish hues to me and was very unique. I didn't see anything like that anywhere else on this side of the moon. And then I see a lot of these, what I would call brownish hue areas. There's a number of them. And they, for example, in the northwest corner of the highlands, to me it looks like the brownish hue is caused by ray or ejected material landing on the highlands, and then we obviously see the ray areas as a lighter albedo, but in between the rays where the deposit would be thinnest, that is what it looks like is causing the brown to me. So I saw that in the northwest side of Aristarchus, or sorry, that dark area of the highlands, northwest side of the highlands. I saw it in the highlands to the east of Glushko, and then I see those same brownish hues west of Oriental, and I drew a contact there on OneNote, but that's a huge region, kind of like a piece of pie with the point of the pie pointing at Oriental and then going up towards the northern side of Hertzsprung. And that is an area that just looks like that brownish albedo. That was fantastic, Jeremy. We had heard rumors of the green and brown hues, and so you really read my mind on asking about those. Understand they likely didn't have any contact with each other the way that you described them, but please correct me if I misunderstood that. And then last thing, I'll make the same offer we made to Victor earlier. If it would be helpful for us to verbalize any targets so you can stay at the windows and keep your eyes adjusted to the moon, please let us know. If you got something you want us to look at, Kelsey, you can send it on up.
definitely not looking to interrupt your flow, Reed and Jeremy, only offering assistance if you guys want to keep your eyes off of the PCDs. Oh, I see what you're saying. Okay. Not really science related, and we definitely learned this at Apollo, but the thing that is just most fascinating, I think, to me and Victor right now is even as rugged as the far side looks, when you look at Oriental and Home, it's rugged. But man, when you look at the Terminator, it is just like impossibly rugged, and it reminds you that the whole far side is that way, and just the Terminator is really bringing out the shadows and the hills and the valleys, and it is just, it's unbelievable. It's like no surface of the Terminator is not marked by a meteor impact, and it's just, it is very impressive to look at that, and you realize that that is true across the whole far side. You just can't see it due to sun illumination right now. Reed, Houston copies, and we were commenting on the same thing. Even from our view, the Terminator looks absolutely alien because there's just so much texture in there that we're just not used to seeing. So thanks for sharing that with us. There's also, I don't know the name of it, coming out the south-southwest of Oriental, right on the southern Terminator, is just a massive crater. I don't know the name of it. Maybe you can look on the solar array wing video and tell me it's right. It's the southernmost crater you see on the Terminator right now. We're looking for you. We're loving that picture. Thanks for showing us. And Reed, as an answer to your last question, we believe that that is Chebyshev crater. And the sir agrees with that. Okay, that picture I was just showing you is an 8X iPhone out the docking hatch with a high grazing angle. It's just amazing. We love it. Thank you.
This is Artemis Mission Control in Houston, Texas. Mission elapsed time, 4 days, 22 hours, 12 minutes into the flight of Orion. This is lunar flyby day for the crew aboard the spacecraft. Reed Wiseman, Victor Glover, Christina Cook, and Jeremy Hansen are now the farthest people to have ever traveled from Earth. This a live view from inside the spacecraft. They have turned off the lights so they're able to see outside and photograph the moon better with no reflections from inside. And for a very brief moment there, Integrity Science, thanks for those iPhone views. It's helpful to see what you're seeing. we very briefly saw NASA astronaut Reed Wiseman showing a picture he took on his phone of the moon. We do expect to get all of the photos that the crew is taking today, and we cannot wait to share some of those with you. But pretty cool in the meantime, just to see one quick shot from what the crew is seeing. And this view from outside the spacecraft on Orion's solar array wing. Orion is now 6,643 miles away from the moon and continuing to grow closer. Again, their closest approach will be about 4,066 miles. The best comparison is if you held a basketball at arm's length. That's about what it would look like to the Artemis 2 crew at their closest approach. This view showing at the very top, a camera coming from Orion, continuing their flyby of the moon. We have 3 more flyby observation blocks after the completion of this one. Down in the bottom left of your screen, that's the SIR, the Science Evaluation Room, where team members are continuing to work through all of the targets that the crew is photographing today, and they've helped identify some of the craters and some of the other items that the crew has seen on the moon's surface. Down on the right is Artemis Mission Control here in Houston. Those 2 rooms down at the bottom are just down the hall from each other. And we are just a few minutes away from the next cabin and window team swap. That means Victor and Christina, who have been at the windows, will fly to the cabin, the background essentially, and be their support crew for Reed and Jeremy. Reed and Jeremy will move back up to the windows.
crew is continuing their discussion portion of the flyby in the lunar targeting package, where it says far side albedo/color. They are looking, the science team is looking to get a good understanding of what the crew can see on the far side at this point, and its brightness as well as any colors. We did hear earlier Canadian Space Agency astronaut Jeremy Hansen reporting that they could even see browns and even greens on the moon. I'm really looking forward to seeing those photos. And in just a couple of minutes, the teams will swap from the cabin to the window. Another rundown of just how this flyby is choreographed inside the spacecraft today. So these activities have been timelined, and there are these 5 blocks of time during which the crew is going to be observing the moon from Orion's windows. Now we are just coming up on the end of the second block, and we'll start the third soon. So at any time during those blocks, 2 members are at the windows working in a pair. One is taking photos from window 2 and has a blue shroud over the window to help prevent any reflections from inside the spacecraft. They are also using an 80 to 400 millimeter zoom lens. And the other astronaut on the window team will be in window 3 using their portable computing device to make annotations. Now, again, both of those crew members are making audio recordings of what they are seeing, and we are not hearing that right now. Those are going to be downlinked later to the science team, who will evaluate them and use that data to inform our understanding of the moon. Those 2 crew members at the windows swap roles. Integrity Houston, it is time for another swap between the cabin and the window teams. So we have 15 minutes of handover time, and then we will expect Jeremy and Reed at the windows and Christina and Victor at the cabin. I have no new vehicle updates for you, but I do have a photo location for some photos on Ike's PCD, and I want to let you know that Jeremy's family have arrived in the viewing gallery. Okay, Jenny, we copied most of that. The only thing we're missing is what you meant about the photo location on Victor's PCD. And hello to my family. I think that must be Catherine and Devin that are there. And I'm glad they made it into the viewing room. And we copy. It's time for crew swap. The A team's coming out of the windows and the B team's going in. Okay, copy. All I meant to pass for Victor's PCD is that there are some late load photos that were requested that are now in his favorite photos folder. And you're exactly right. We have Catherine and Devin here. They give you a big wave, and they're super excited and happy to see part of what you're seeing. Okay, copy, Jenny. We're not sure what we're looking for in the PCD, but we're going to poke around, and we may be calling you back about that one. All right, that's no problem, and it's unrelated to flyby. This is Artemis Mission Control here at Johnson Space Center in Houston, Texas. And as you just heard, Capcom, or Capsule Communicator Jenny Gibbons, Canadian Space Agency astronaut and Artemis 2 crew backup, relaying to the teams in Orion that it is time for a swap from the cabin to the window teams.
We're now at the tail end of the second lunar flyby observation block. Again, we have 5 of these today. Most recently, Victor Glover and Christina Cook were at the windows photographing and making annotations, while Reed Wiseman and Jeremy Hansen were in the cabin providing support, whether that is SD card help, but also science sit reps calling down any situation reports for what they are seeing on the moon or anything about the vehicle status. With that call to make a swap, Reed and Jeremy will be back at the windows, making observations for what they see at the moon and taking photos. И сега вече би трябвало да се чувам. И ако ще потвърди Again, се you're малко, ще се watching нагласим. live coverage of NASA's Artemis 2. But something that's truly awesome up here is we now have the moon and the earth in window 3 simultaneously. Това отдолу може и да го махнем, защото е малко объркващо. And the earth is a crescent. Да. And I'm guessing Това ще го in разтикаме, about защото е малко 45 minutes объркващо. we'll have two identical crescents as we change our position in the universe. Добре, здравейте пак. Аз се надявам, че се чувам в момента. Thank you. Вие ще потвърдите или отречете, разбира се. Ей, така би трябвало да е. Мисля, че така беше преди малко. Окей. Супер. Добре. Бяха зададени един куп въпроси, докато правихме почивка. Тези един куп въпроси трябва в някакъв момент да ги отговорим. Евентуално. Я да видим докъде. Добре. Липсата на ретранслатор е много непрофесионално. Да, но това е нещо, което трябва да се изстреля на друга мисия. Сателит, който да прехвърля сигнала от задната страна на Луната и да го препредава, т.е. той да е малко по-настричен, хем да хваща сигнал от Артемис, хем да го предава на Земята. Непрофесионално е силно мнение, но при всички случаи такъв за момента няма. Тъй, че няма какво да направим, това би трябвало да е отделна мисия. А пък нас се обича да плаща скъпи мисии, тъй, че просто няма такава възможност за това. Така. Само ако Луната беше по-тежка, ще се изкривили траекторията и да се пропусне Земята. Да, траекторията в момента е съобразена с определена маса на Луната. Ако масата на Луната е друга, трябва друга траектория, за да се върнат обратно на Земята, да не пропуснат. Така. Каква Луна? Те не са излизали от орбита. Мисията Артемис 2 с кораба Орион, която гледаме в момента, е близо до Луната. Доста близо до Луната.
вече може би на 8-9 хиляди километра бих предположил, но просто НАСА не дава числа в реално време. След 2 часа ще са на 6000 км. Когато започнахме подкаста преди 3 часа някъде, бяха на 18 000. Тъй, че нещо такова. Луната се движи прекъснато. Как успя да учат точно момента, в който ще могат да влязат в орбита около нея? Това е много добър въпрос. Аз бях направил скриншот, може би този скриншот да покажем, на картинка от траекторията от по-рано днес. То всъщност това беше скриншота на... Това беше скриншота по-рано днес на тъмнейла на клипчето. Ей, докато успея да го кажа. Така. Един момент. Ето. Това. Оп. За момент ще го покажем върху тях. За да отговоря на този въпрос, как оцелват Луната. Това беше от по-рано днес. Скриншот от случващото се. Те излитат от Земята, всъщност ето тази част на орбита, на траекторията, те излитат от Земята и се целят не към Луната директно, а към това къде Луната ще е, когато те достигат до мястото на лунната орбита. Тъй, че те се целят пред Луната. Луната беше някъде ето тук, да речем, когато изстреляха мисията, Луната се завърта по орбитата и те я пресрещат. Тъй, че това е съобразено, това се изчислява, това даже не е трудно да се изчисли. Дори ако сте ловец, примерно искате да стреляте по дадено живото, стреляте пред мястото, пред него, към посоката, в която бяга. Тъй, че това е... Нали, не е изненадващо, че те се стреляли пред Луната с ракетата, за да оцелят с астронавтите. Така. Защо Луната се е застопорила в едно мъртво положение, обърнато към Земята? Аз малко ще ви обясня защо имам приготвена баскетболна топка да показвам, обаче преди това, защо Луната винаги е с една и съща страна към Земята? Това ще покажем. Не, секунда. Ето това. Исках да свалим малко, че да се вижда Луната как изглежда по тях, но и да мога аз да покажа. Ето това е Луната. Това между другото е баскетболна топка, която е легендарна за канала Quantum Astronaut. Ето тези черти по нея са от обясняването на сферичната тригонометрия от едно видео 2017. Тъй, че това е легендарна топка за канала Quantum Astronaut. И да си представим, че аз съм Земята, Луната е топката. Иначе трябва да си смачкам главата. Сега, когато Земята прилага гравитация върху Луната, тя я смачква. Нали, смачква се отгоре. Ето видите, смачкане. Горната и долната страна, а всъщност и отстрани, просто аз не мога да смачкам на всички страни, се свиват. И Луната леко се издължава в другото направление, става по-дълга. И ако Луната се върти около оста си, това означава, че първо тази част трябва да е смачкана. И после тази част трябва да е смачкана. И тази част трябва да е смачкана. Така смачканото, което далеч не е толкова драматично, е примерно 3-4 метра по лунната повърхност, не е 10%, но смачканото трябва постепенно да се върти. Това, дори за мен в момента е леко изморително, това изисква енергия. Тази енергия се губи в сили на триане и в загряване на самата Луна. Тъй, че приливните взаимодействия водят до загряване. Нещо такова до някъде се случва на луните на Юпитер и затова предполагаме, че заради енергията, която се губи в деформации, на луните на Юпитер може би имат течна вода под повърхността. На Луната такова нещо няма, обаче се губи енергията от въртенето и преминава в топлинна енергия вътре в самата Луна и то става все по-трудно. Тя се забавя и в един момент спира. И посоката, в която е спряла, вече си остава се с тази страна към Земята. И спира тя да има въртене около оста си. Това въртене спира. Иначе тя продължава се върти около Земята, просто вече се върти винаги с една и съща страна към нея. Това е причината ние да виждаме една и съща страна на Луната. Опаката страна на Луната, която виждат астронавтите в момента, тя не е нещо впечатляващо. Тя е различна, но е различно селенографски, така да се каже лунни географски съображения. Иначе не е нещо специално, там няма бази на когото и да било.
Не е това проблема. И също така не винаги е тъмна. Тя понякога е към Слънцето, понякога не е към Слънцето, точно както и предната страна на Луната. Там не е винаги нощ. The crater down towards the bottom of the moon is Oriental, and this is a Така. crater that was previously never seen before by human eyes until this mission. Имат ли апаратура за висококачествени изображения на Луната? Много добър въпрос. Преди малко, ако сте слушали подкаста, обявиха, че Рийд Уайзман е снимал Луната със своят iPhone. Имат висококачествени били айфоните. Аз лично съм фен на Android, но въпросът е добър. Те имат ли такава апаратура? Имат фотоапарати. Имат максимално най-професионалните фотоапарати. Все пак това е бая скъпарска мисия, могат да си го позволят. Но също така това не е от голямо значение. В тази почивка, която направихме ние, НАСА разказваха за това, че Lunar Reconnaissance Orbiter е от 17 години в орбита около Луната, в ниска орбита и прави много детайлни изображения и ние вече имаме доста добра, много детайлна карта на Луната. Тъй, че не е нужно те да направят някакви страхотни изображения. Други неща се случват на тази мисия, които са интересни. Първото от тях е, че на Lunar Reconnaissance Orbiter няма iPhone, действително няма смартфон. И това да бъде заснета Луната с смартфон, да видим как си изглежда, си екстракта с телефона. Това е супер велико, това е голяма фукня после. Това е нещо, което действително дори аз бих подкрепил да се изфука някой, макар че не съм фен на хваленето. Това е интересно, защото как си изглежда на самия смартфон е нещо, което до момента не сме знаели, не сме пробвали смартфони, не са летели до Луната никога преди. Летели са камери, обаче тези камери винаги са били оптимизирани, за да се забелязват най-много обекти по лунната повърхност и така нататък. С перфектната гама, така че се различават камерите. iPhone, с който човека си снима после семейството. Тъй, че смартфон за първи път. И това е много по-интересно от висококачествените изображения, понеже такива вече има от Lunar Reconnaissance Orbiter. Той даже още е в орбита и все още функционира и ако някой поради някаква причина иска нещо се заснеме, от НАСА, примерно, надали ще ни питат мен и вас, но ако има нещо интересно, което да искаме да се заснеме, това може да бъде предложено до НАСА и НАСА си каже, като минава апарат отгоре, нали, ще го снимаме и ще публикуваме снимките. Разбира се, това си е вариант. Не, че нещо се крие, просто НАСА рядко се допитва до диванните войни от България, какво да заснемат. Но предполагам по редовния канал можем да им дадем предложение и те евентуално да го одобрят. Така. Друго нещо, което се случва в момента е много необичайно. По време на мисиите Аполо, понеже те са кацали на близката страна на Луната, са се стремяли близката страна на Луната да е ден. Луната дори не е изгряла, поне за София, или по-рано не беше изгряла, не съм сигурен точно в колко се изгрява. Тя е много ниско на хоризонта или до него, защото тя не е точно в пълнолуние. Не е нужно Луната да е в пълнолуние. Поради тази причина, на опаката страна на Луната има региони, които човешки очи виждат за първи път. Не, че не е имало астронавти там преди, ама там е било нощ. И те не са могли да видят какво се случва. Защото, защо това значение? Защото Луната не е идеално сива. Луната има различни нюанси. Те са различни нюанси на сиво, обаче от едната страна един кратер може да е кафеникаво сиво, друг да е зеленикаво сиво, зеленикаво сиво, а може някъде и да е синкаво сиво. Има такива, които имат леко оранжев оттенък. Това е наблюдавано още по време на мисията Аполо. И това, което правят астронавтите последните 2 часа е, че се редуват по двойки да стоят на прозореца, който е завъртян към Луната. Един снима с фотоапарат, а един описва кое какъв цвят от неговата гледна точка. Може би най-интересен коментар беше, че по терминатора на Луната е границата между деня и нощта на Луната, т.е. ето тази граница тук. Под терминатора, мисля, че е така, правилно ви го очертавам с мишката, под терминатора всичко е страшно назъбено. На задната страна на Луната няма толкова морета. Има едно, ето тук. Но има страшно много кратери. Това може би е свързано с образуването на Луната и как точно става, може би е свързано с, че опаката страна на Луната е външната страна на Луната за повечето метеорити, които идват извън системата Земя-Луна.
Статистиката е такава, че от към нас има повече морета, от другата страна има повече кратери. И тя била страшно назъбена, казваха астронавтите по-рано. Точно по ръба, на границата между деня и нощта, просто нямало дори малко равно. Така. На мен си иска покажа Земята живо в цял размер. Има такива камери и те си има Земята в момента, обаче понеже тя не е фокуса, ни показват другите. Така. Тоалетата не може да се използва до второ нареждане. Май дефектите продължават, но много мисии с астронавти са летели с памперси, защото тоалет изобщо не е имало в началото на космическата епоха. Тъй, че имало и по-кофти ситуации от това през част от времето тоалетата да не работи. Тъй, че ще видим при всички случаи. Това е много ценно, защото целта на тази мисия е да се тестват системите и за следващата мисия, за Артемис 3, за последващата Артемис 4 и така нататък, вече да са окей. Така. В 12 часа, въпреки това 230, вече над 300 човека, стоим и гледаме как се пише история, много ми топли сърцето. Действително, и на мен благодаря всички, които са избрали да гледат моя подкаст. За мен е огромна чест. Толкова много хора, толкова много гледаемост не сме имали никога за тези 10 години, откакто съществува канала. Благодаря ви на всички. Това обаче си е и най-исторически момент, който сме споделяли заедно. Според мен реалистично ли е наистина Артемис 4 да е през 2028, ако тази мисия мина успешно. За да се случи Артемис 4, има няколко неща, които трябва да се случат. Може би най-важното е Артемис 3. Това, което в момента се случва в космическия център Кенеди, Джаред Айзекман беше дал интервю пред нас с Spaceflight от ония дни, е, че тази мисия сега излетя и се освободи страшно много място в Vertical Assembly Building, който са феновете на SpaceX, е нещо като мега бея на NASA. В голямата сграда в небостъргача, в който НАСА строят ракетите, вече се освободило място и почват да пристигат компонентите за Артемис 3. Още преди края на април вече трябва да започне сглобяването на следващата SLS за Артемис 3. Тя, за съжаление, обаче ще се случи след година, предполагам аз. След година. Защото първо трябва да се сглоби SLS и второ трябва да има какво да свърши тази мисия. Целта на следващата мисия, Артемис 3, ще е да се скачи с лунен спускаем апарат в орбита около Земята. За тази цел някой трябва да произведе лунния спускаем апарат и нито Blue Origin, нито SpaceX все още не са произвели лунни спускаеми апарати, тъй че много неща трябва да случат за Артемис 3, пак Артемис 4 ще е след това. До 2028 мисля, че няма да стане. 2028. Обаче, много важно е да си го казваме това за 2028. Аз си чуех какъв пример да дам. Имам проблем с очите и трябва да извършвам процедури, за да си спася очите от сухота. Казвам най-просто. Това трябва да го правя горе-долу веднъж на ден-два. Аз ако се стремя към веднъж на ден-два да си се грижа за очите, 100% ще стана веднъж на 4 дни. И затова си говорих и с очната лекарка вчера. Аз се стремя 2 пъти на ден да го правя, че да може като изпусна, пак да е веднъж на ден. Стремим се към повече, за да може като се провалим, да стане това, което поначало е добър вариант. Затова много важно е и SpaceX, и Blue Origin, и NASA да се стремят към това тези мисии станат през 2027 и 2028. Че да може като се издънят и се отложат да станат примерно 2029. Това ще е добре, защото ако от сега си кажат, то така или иначе няма да стане до 2029, 2032. И това е голям проблем. И това е нещо, което мен малко ме натъжава, понеже Илон Мъск е един от малкото хора, които го разбират това. Поставяш някаква цел и тази цел е нереалистична и супер агресивна цел. За да може като се провалиш на нея, да се справиш в рамките на един добър срок. И хората му съдят, той пак лъже. Той лъже, ама той го прави с идея, като даде зор на всички. След 4 седмици трябва да сме го направили. И те си издънят, стане на седмата. Е станало на седмата, ако ми каже, колеги, реалистично, след 7 седмици и някой се направи интересен и си почива и си седи на може и деца да гледа, седи си на задните части и не става на 7-та седмица, става на 11-та. Трябва да си даваме зор. Затова, ако някой пита 2028, пък какво си знаем? Ние си го знаем. Има ли връзка с Земята зад Луната? Пита Гената 6121. Не.
В рамките на част от мисията ще бъде загубен сигнал с кораба. Това е един от последните пъти, в които се случва в човешката история така се губи сигнал, защото аз очаквам, че съвсем скоро ще има сателити зад Луната, които да препредават сигнала. Обаче, в момента няма. Към 1 часа и 44 минути, след час и половина, ще се загуби комуникация с кораба за около 40 минути. Така. Тонака пита какво целим с тази мисия, главно или едно кръгче. Целта на тази мисия е да бъдат изтествани всички системи на космическия кораб Орион, който ще се завърти зад Луната, да бъдат тествани при симулиране на реална мисия с кацане. Но се тества корабът Орион и няма нужда да има конкретно кацане, за да се тестват неговите системи. Например, това, което виждате в ето този горен ляв ъгъл, е сервизния модул, който се изгражда от Европейската космическа агенция. Той не е бил тестван с хора на борда до сега. Бил е тестван по време на Артемис 1 без екипаж, но той отговаря и за атмосферата в кораба, пък по време на Артемис 1 никой не дишаше. Нямаше никого на борда. Така. Вече са на няма и 6000 мили до Луната. Това са под 10 000 километра. Така. Четя, кое е следващото въпрос? Следващото нещо, което е въпрос. Ернест Хемингуей казва да обясня защо точно в тези направления се смачква Луната точно. Аз по-рано се опитах да го обясня защо така работят приливните сили. Да си представим, че юмрука ми е Луната или планета или някое гравитиращо тяло. И имаме много по-голям обект. Аз естествено ще го направя силно преувеличено, за да го видите, но това са направленията. Силно преувеличено. Примерно Луната, както е 3400 км диаметър, моят юмрук да е 6000 км, огромна ръка. Галактус, ли как се каже този там от Фантастична четворка, неговата ръка идва. И сега, пръстите ми отгоре се привличат към Луната надолу. Палеца ми се привлича към Луната леко нагоре. И моята ръка сумарно се привлича така, че се затвори. Горната част идва надолу, долната нагоре. Така работят приливните взаимодействия и затова са, ако главата ми е Земята, а топката е Луната, от срещуположни посоки се смачква. И всъщност по цялата обиколка, просто аз нямам толкова много ръце. Смачква се от всички посоки в това направление и това води до загуба на енергия и съответно това е накарало Луната постепенно да спре да се върти. Така, разстоянието в километри 9073, 72, 9070 км. Постепенно намалява. Така. Кристиан Гьошев задава въпрос по същество. Докъде стигнаха и какво се очаква през следващите 2-3 часа? Стигнали се вече на 9000 км от Луната, като ще слязат най-близо до нея до 6000 км. Близо до момента, в който се отдалечат вече на 6000 км, ще е момента, в който са най-отдалечени от Земята. Най-голямото отдалечаване на Земята ще е на 406 700 км приблизително. Това ще се случи към 2 часа и 2 минути ще са най-близо до Луната, 2 часа и 7 минути ще са най-далече от Земята. Към 1:44 ще се загуби контакт с кораба, защото ще мине зад Луната и няма да имаме директна оптична връзка с него. След това, след като се появят отново от задната страна на Луната, ние вече ги виждаме, обаче тогава се окаже, че Луната, така час след това, ще се окаже, че Луната е между тях и Слънцето и те ще влязат в слънчево затъмнение, което ще е баят дълго. 1 час приблизително ще е дълго слънчевото затъмнение от тяхна гледна точка. Защо? За тези от вас, които всъщност за тези от нас, които ще сме в Испания този август, за да гледаме слънчевото затъмнение там. Това са много интересни клипчета. Абонирайте се за канала Quantum Astronaut, ще гледаме затъмнението от Испания края на лятото. На Земята лунните затъмнения са максимум 6 минути дълги. Ако сте близо до Луната, обаче тя е много по-голяма. Слънцето пак е приблизително толкова голямо на небето, но Луната е много по-голяма. И вашия кораб, ако се движи бавно, а техният кораб вече се забави доста, защото се издигна много над Земята, едно
слънчево затъмнение може да е много по-продължително. Луната пуска сянка върху кораба и те не виждат слънцето. Не съм сигурен дали преди малко не казах лапсус. Те ще гледат слънчево затъмнение, защото ще са в лунната сянка. То ще е много продължително. По време на това слънчево затъмнение, те ще виждат луната изцяло тъмна. Ще виждат короната на слънцето отвъд периферията на луната, но самата луна ще виждат изцяло тъмна. И ако падат метеорити, достатъчно големи, върху луната, т.е. порядъка на милиметри, сантиметра, нещо такова, те евентуално биха могли да виждат изсветвания от сблъсъка на тези метеорити. И това би било нещо доста интересно, понеже на Земята те изгарят в атмосферата на Луната, обаче се удря директно в реголита. И това би било интересно да се види. Малко след това приключва и слънчевото затъмнение и те се връщат обратно към планетата Земя. Така. Пак Калин пита, какво толкова точно тестват, не ми се струва толкова трудно да измерят колко енергия им трябва, за да вляза в някаква орбита. За да вляза в орбита, това се извършва чрез изчисления. Не им трябва да измерват нещо, ние знаем къде се намира Луната, вече, това е сметнато. Ние знаем колко е масивна Луната, това също е сметнато, знаем колко е масивен и кораба. Това са нещата, които са ни нужни, за да сметнем колко енергия им е нужна. Тъй, че да изчислят колко енергия им е нужна, за да влязат в орбита, не е това, което правят. Това, което обаче няма как да сметнем, е човешкия фактор. Например, те са тествали колко време им е нужно и се оказа, че мисля, че за под минута са го направили, да влязат в скафандрите, в аварийните скафандри, които са за използване само вътре в кораба, но са спасителни и подсигуряват атмосфера, подсигуряват топлина или охлаждане, зависи нали, какво е нужно. И мисля, че и вода подсигуряват за екипажа, защото те могат да издържат до 6 дни в тях. Сега няма ядене, поне не знам да има ядене, някаква кашичка може да им пускат по тръбичка, но няма така сериозни и твърди, няма тежка маса. Ако се наложи да влезеш в спасителния скафандър, не те очакват тежки маси, но можеш да издържиш няколко дни в него, докато не се прибереш на Земята. Имало е разхерметизирания на космически кораби, имало е и фатални трагични случаи, свързани с тях. Това май мисля, че беше на Съюз 8 мисията, но може и да греша за това. Тъй, че това е нещо, което няма как да се смете, няма как да се тества с хора на Земята, защото на Земята има гравитация. Колко време би им отнело, след като бъдат изненадани, да си облекат скафандрите в момент, в който те правят нещо в кабината и са заети. Тук има компютър, там има химикалка с лист, примерно нещо такова, и не всяка фърчат вектори, защото те нещо вършат в момента. Изведнъж да се окаже, че трябва да се облекат скафандрите. Това няма как да бъде тествано на Земята. Няма как да бъдат тествани на Земята, как ще се държат слънчевите панели, дали могат да се охлаждат. Също и тази част кораба, която отговаря за излъчването на излишната енергия. Това дали ще може да работи на слънчева светлина извън атмосферата с хора на борда. Това няма как да го тестват на Земята. Но понеже повечето неща си каже някой, добре, що не ги тества в ниска околоземна орбита. Защото ако ги тества в ниска околоземна орбита, какво ги спира така и така да летят до Луната? Нещо друго, което са тествали, има големи конспирации, че не може да се минава през поясите на Ван Алън с завишена радиация около Земята. Това е голяма простотия. Самия Ван Алън е много бил объркан. Той е давал интервюта, че той хубаво ги е открил, но той никога не е казал, че не може да се мине през тях. Самия Ван Алън не знае да не може да се мине през тях, но има области в пространството около Земята, където радиацията е по-висока. Тя може да е много по-висока, но не е фатално висока. Нито за електрониката, нито за астронавтите. Освен ако не стоят там с месеци, но те прелитат през тази област от пространството и си отиват по пътя и готово. Дозата е от решаващо значение за радиацията и при бързо прелитане дозата е ниска, тъй че няма никакъв проблем. Така ще се държат хората и кораба по време на такова прелитане, също няма как да се пресметне какъв ефект ще има върху тях, тъй че има много неща, които могат само там да се случат. И, айде да го кажем още веднъж,
По време на мисията Артемис 1, която беше безпилотна, никой не е ползвал тоалетната, проклетата тоалетна. И нея сега я тестват. Причината в кабината да е тъмно, както виждате в момента, те даже са закрили единия прозорец. Понеже някой беше питал дали има кадри на Земята от Орион, те много добре виждат Земята. И до така степен добре виждат Земята, че един прозорец по-рано, преди час и нещо може би, го облепиха, нещо закачиха на него, защото Земята свети супер ярко. И за да не им вади очите, да могат те да си наблюдават Луната, просто облепиха един прозорец. И затова е такава тъмница, за да може да наблюдават Луната, без нищо да им пречи. Така. Сигналът ще бъде загубен за около 40 минути. Да направя подкаст за приземяването. Това вече е почти сигурно, че ще правя подкаст за приземяването. Приземяването, както и по-рано казах, ще е много напрегнат момент, защото по време на предната мисия имаше проблеми с щита на кораба Орион. И щитът е бил, така да се каже, доста захабен. Този път ще пробват различна траектория за навлизане през атмосферата, която е, най-общо казано, по-полегата. По време на мисията Артемис 1, без астронавти на борда, същия кораб, но без астронавти на борда, е влязъл много ниско в атмосферата, за да се стрие и да се изхъби енергията. После най-общо казано с подземна сила се върнал обратно и е бил горе известно време, преди пак да се спусне и да си нацели мястото, където се приводни. И това влизане нагоре-надолу е имало не пагубен, но почти пагубен ефект върху топлинния щит. И съответно това е силно нездравословно да се прави с астронавти на борда. Този път ще си влязат плавно и продължително, бавно. И това е добре, защото ще има по-малко натоварване върху топлинния щит, но е малко кофти за спасителните екипи, които ще ги извадят от капсулата. Капсулата ще се приводни в Тихия океан. Спасителните екипи може би ще са затруднени, защото по тази траектория е по-трудно да нацелиш къде точно се плеснеш в океана. Така. Откъде си набавят кислород в тази кутийка за 10 дни? Всъщност, хората почти не използваме кислорода. Разбира се, те си носят допълнително кислород в кислородни бутилки, предполагам. Не са точно цилиндри като тези, с които се ходи на Еверест, но може да си представяте нещо подобно. Проблема с дишането е, че хората отделяме въглероден диоксид. Дори да намалее малко концентрацията на кислород, това не е фатално. Това, което е фатално за човешки организъм обаче, е въглеродния диоксид. И въглеродният диоксид може да доведе до халюцинации, може да доведе до много проблеми. Главоболия, припадъци и какво ли не, преди естествено да доведе и до по-фатални изходи. За да не се случва това, това е много добър въпрос, защото сега ще ви разкажа нещо за европейския сервизен модул. За да не се случва това, има филтри, които пречистват въздуха на борда от въглероден диоксид. Тези филтри могат да са от различни видове. На мисиите Apple особено са използвани такива, които са, така да се каже, за еднократна употреба, изразходващи се филтри. Докато на Международната космическа станция през последните години, НАСА толкова летя в ниска орбита, за да тренира, бяха създадени и използвани филтри, които са, не презареждащи се, ама може да си представите, включвате го в тока и то естествено пак работи с катализатор и така нататък, но извлича въглеродния диоксид за неопределено дълго време, стига да има енергия. Това са много специални филтри, които също няма как да бъдат тествани, ако никой не диша на борда. Трябва да се тества в реални условия, докато някой диша. И поради тази причина, ще се преместя, поради тази причина също го тестват с астронавти на борда, но това е и нова система, която уж е оптимизирана за кораба Орион. И ако през първите 24 часа, по време на тази високо околоземна орбита, за която си говорихме, защото първите 24 часа още не бяха потегли към Луната, ако през първите 24 часа беше имало проблем с тази система, например, щяха да отменят облитането на Луната. Но с тази система нямаше проблеми, тъй че можеха да си позволят да излетят към Луната. Така. Някой пита дали е изпуснал нещо, защото е заспал. Може би да обобщя какво се случваше през последните 2-3 часа. Астронавтите облитат Луната. Това означава, че прелитат покрай нея и я заснемат и описват детайли по повърхността й.
те разказваха, че се движи доста бързо, доста по-бързо нараства по небето и се премества през прозорец, отколкото те са си представяли. Също така разказваха, че ето тук Терминатор е границата между деня и нощта, се казва Терминатор, е супер назъбена от задната страна на Луната, от далечната страна, защото там има доста повече кратери, отколкото морета. Моретата са предимно от близката към нас страна. Друго, което е много интересно, е, че Луната не е идеално сива. Различни части на Луната имат различни оттенъци. Някои са кафеникаво сиви, някои са оранжево сиви, някои са зеленикаво сиви. И те коментираха с астрономи и с хора от НАСА кой кратер какъв оттенък има. Защото той е много блед оттенък, трудно е да се хване с камера, но е вариант човек да отиде там да го види и да разкаже какво се вижда. Тъй, че това е нещо, което се случваше през това време. Така. Кристиян Гьошев пита защо не изпращаме луноходи за изследване на дадени територии на Луната. Територия не е добра дума, защото се държа тера. Но пращат се луноходи. За съжаление обаче те не са ефтини и предимно китайците пращат луноходи, което е малко тъжно, но пращат се. Да споделя каква е основната теория за появата на Луната, какво променя последното откритие за въглерод на повърхността. Не съм сигурен какво променя последното откритие за въглерод на повърхността. Основната теория за възникването на Луната е, че древна планета с размерите приблизително на Марс се изпраскала в Земята. Айде си представим сега, че топката е Земята. Идва нещо по-малко от Земята, но с размерите на Марс. Удря се и се разхвърчават парчета, които почват да летят около Земята в пръстен и този пръстен постепенно се събира в една луна. Някакви парчета падат обратно на Земята, някакви парчета падат върху Луната. Това при всички случаи, ако се е случило точно така, се е случило преди приблизително 4 милиарда години. За 4 милиарда години каквото е могло е паднало. Имаме една единствена луна. Можело ли е при такъв сблъсък да имаме две луни? Може би е можело, ама имаме една. Така се е получило. Тъй, че най-вероятно това е начинът, по който се е образувало. За въглерод не съм сигурен какво е установено и какво променя. Съжалявам, ако нямам най-актуалните данни, най-актуалната информация, но в общи линии от мисиите Аполо са донесени проби от Луната. Тествали сме ги и имат състав сходен с земната кора, т.е. с по-горната част от Земята. И поради тази причина може да предполагаме, айде не с кората, нали, включително и мантията, естествено, бая материал е бил откъснат за да се сформира Луната. А и също така, ако имало някакви по-сериозни метални части, като в земното ядро, те са потънали, защото Луната в началото е била течна и по-тежките материали са потънали към ядрото й. Но това, което може да съдим от това, което знаем за материалите на Луната, е, че по-скоро са откъснати от външната част на планетата Земя, от по-горните слоеве и навярно така се образува Луната. Така, чета да видим кой друг въпрос може да отговорим. Има ли шанс да не завият и да не тръгнат към Земята? Няма шанс. На нищо не се включват двигателите. Те вече са на тази траектория. Траекторията е изчислена и с Земята, и с Луната, и с всичко. Няма шанс. Те в момента са в свободно падане. Това свободно падане ги кара да завият и да паднат обратно. Всичко е изчислено. Със сигурност астронавтите ще паднат на 10 април на Земята. Това няма как да им се размине. Дори да им се случи случка вътре, да се разхерметизира и някакъв друг ужас да стане, те ще паднат на Земята след 3 дни и малко. Така. Това отговаря всъщност няколко въпроса, защото няколко човека сте питали това. Няма шанс да не се върнат. Със сигурност се върнат. Това е не много трудна задача по математика и подобни задачи решаваме с учениците за Олимпиадата по астрономия. Със сигурност ще се върнат.
Не мога да ви прочета името. В момента виждаме Луната, половината е тъмна, те отиват към тази половина, която е тъмна ли? И ако да, ще могат да я огледат, ако е нощ там. Много добър въпрос. Да, те отиват към тъмната страна на Луната. Ще им отнеме известно време да стигнат до там, защото това не им е целта. Те заобикалят отдалече, за да могат да се върнат безопасно на Земята. Но да, през част от времето, след 3 часа някъде, ще се зад Луната. Луната ще е между тях и Слънцето, те ще виждат само тъмната страна от Луната, ще могат да я огледат, защото част от нея ще бъде осветена от Земята. Знаете, на Земята, когато е нощ, понякога виждаме ярка луна в небето, чак цветове. Човешкото око има прекалено малка зеница, за да вижда цветове, но виждаме достатъчно в черно-бяло. Ако имахме по-голяма експозиция на очите си, както ме поправихте по-рано, ако експозицията ни беше по-дълга или луната беше малко по-ярка, щяхме виждаме и цветове през нощта. Обаче, в обратната посока, ако сте на Луната, на нощната страна на Луната, през част от времето поне ще виждате Земята. И съответно Земята е много по-голяма и много по-отразяваща, много по-ярка. На Луната, това малко по спомен го казвам, но мисля, че максимално ярката пълнолуние, гледано от Земята, е минус 13 звездна величина. От Луната максимално яркото пълноземие е минус 16 звездна величина, а Слънцето е минус 26,7. Тъй, че Луната това Земята, гледана от Луната, е много по-ярка, отколкото Луната гледана от Земята. Част от тъмната страна на Луната ще бъде осветена от Земята, ще се вижда. Но при всички случаи това, което ще е по-интересно, е, че те ще могат да виждат падащи обекти върху Луната. Става въпрос за не микроскописти, сантиметрични метеорити. И това би било интересно, защото може би ще се виждат като просветвания. После те ще разкажат дали са видели нещо такова. Така. Защо не виждаме звезди? И сега, ако това е задната страна, защо не виждаме Земята? Всъщност, къде се пада Земята сега? Земята по-скоро все още се пада зад кораба, защото Луната изглежда така и гледана от Земята в момента. Те първа ще се завъртят зад нея. Те ще минат от лявата и страна, така както я виждаме, и ще минат зад нея. Но още не са я заобиколили. Луната изглежда така приблизително и от Земята. Добре, може би от Земята е малко по-пълна, тъй че Земята е, както е кораба, зад него и малко надясно се намира Земята в момента. Тъй, че за това не влиза в кадър. Не съм сигурен дали в някой момент ще може от Орион да се виждат, в смисъл над тази камера конкретно се виждат Земята и Луната едновременно, но при всички случаи, понеже те ще минат зад Луната, и ние няма да имаме контакт с тях. Контакта с тях ще се възобнови, когато те отново виждат Земята. За да виждат отново Земята, това значи Земята от тяхната гледна точка да изгрее. Ще е като тази велика снимка, мисля, от Apollo 8, Earthrise. Изгрев на Земята над лунната повърхност. Един момент. Такъв кадър те ще могат да направят. Не съм сигурен дали точно на тази камера ще се вижда. Обаче, така, да, ето тук долу в дясно го виждаме, това ще е достатъчно. Отляво виждаме кадър от мисията Apollo 8, първата мисия с астронавта летяла до Луната. Отдясно виждаме кадър от Lunar Reconnaissance Orbiter, което ви разказвах, че е мисия, която е много близо до Луната, снимат много близо, с много висока резолюция. Тъй, че ние снимки с камера от много близо на Луната имаме в общини на цялата Луна. Не се налага астронавтите. Снимат астронавтите разказват как изглежда с човешки очи. И се опитва да го представят с човешки очи, включително и снимка с iPhone. Снимки с iPhone правят, дали само една. Ако така и така си го носиш, направо може да снимаш. Тъй, че имаме снимки от близо, но нямаме снимки с смартфон, да видим как би изглеждал някой да си го снима с смартфон. И нямаме разказ за това как изглежда част от Луната с човешки очи гледана, защото мисиите Apollo са се стремяли да кацат, когато нашата страна, близката страна на Луната е светла, защото те са кацали на нея и кофти да кацаш на тъмно. Направо е смъртоносно, защото е страшно студено. Сега обаче, понеже не се стремят към кацане, опаката страна на Луната също е светла до някъде и те ще могат да видят неща, които никой човек до сега не ги е виждал осветени. Така.
В момента отново си сменят прозорците. Те се редуват при известно време. 4 астронавти са и двама по двама се редуват. Един да гледа през прозореца, друг да снима и после другата двойка идва на тяхно място. Така, тъй че понеже ще има такъв кадър, където са и Земята и Луната, където Земята изгрява над Луната, при всички случаи ще може да се види, но не съм сигурен дали на точно тази камера, която показват. По корпуса на кораба има камери, на всеки един от слънчевите панели има GoPro камера, показва, че тя е подходяща. Тук малко може би черпят опит от SpaceX, понеже SpaceX доста дълго време закачаха GoPro-та на Falcon 9-ките, тъй че GoPro-тата са тествани стотици пъти в космоса вече, ако не и хиляди. И на всеки един от слънчевите панели има по едно GoPro, което снима към кораба и какво се вижда от другата му страна. Не знам на коя точно камера ще излезе, но на някоя камера ще излязат и двете със сигурност. Понеже някой пита за спането, да, докато спят, са завързани, за да не излетят. Те спят в спални чували, както когато ходим на палатки, просто самите чували са закачени. Защо са избрали тази схема с качването с двата старта, с две излитащи ракети? Защото в момента няма достатъчно мощна ракета, която да изстреля и кораба, с който да летят и спускаемия апарат. Най-вече защото всичките компании, които получиха обществени поръчки за спускаеми апарати, решиха да строят чудовища. И Blue Moon е чудовищно голям, и Starship е чудовищно голям, и просто няма ракета, която да изстреля всичко това наведнъж. Не съществуват такива ракети. По време на мисията Аполо и кораба е бил по-малък, и спускаемия апарат е бил по-малък, и затова е било възможно да се изстрелят наведнъж. Така. Дали има злато от астероидите, разбира се, Луната, със сигурност има. Аз много благодаря за бакшишите, обаче ако си добавяте и въпроси към тях, аз ще ги отговарям. Има възможност човек, понеже аз не смогвам да вия всички коментари, много ви благодаря, аз давам всичко от себе си, вие всички, но ако някой настоява да изпъкне, съжалявам малко така, аучно, ама това е начина, понеже аз скровам нагоре надолу, той излизат още и още съобщения. Така. Ще има ли запис от камерите, докато са в радиосянката на Луната? Да, камерите не спират да снимат, те си имат карти памет или SSD-та, не съм сигурен, зависи за коя камера иде реч. И тези неща ще бъдат естествено свалени чисто хардуерно на Земята, те ще кацнат с тях след 4 дни. Голяма част от изображенията ще бъдат изпратени и ще бъдат хванати с радиоантени на Земята още преди това. Ще имаме изображения с висока резолюция още преди да кацнат, но със самото кацане всичко ще бъде свалено на Земята. Така. Скоростта на кораба ще се увеличи ли след като обиколи Луната и защо? Това е много добър въпрос. Кораба ще обиколи Луната по такъв начин, че тя да го забави. Защо? Защото като Луната го забави малко, той ще почне да пада обратно към Земята. Но почне ли да пада обратно към Земята, ще започне да се ускорява. Тъй, че след срещата с Луната, Луната ще си продължи по нейната орбита, кораба ще почне да пада към Земята и тогава ще се забърза доста. Скоростта, която ще развие, ще е почти... мисля, че ще е над 10 км в секунда. Няма да е чак до 11, но над 10 км в секунда ще е скоростта, с която кораба ще се завърне на Земята. Повечето кораби, които се връщат от Международната космическа станция, са със скорост към 7 км в секунда, когато навлизат през атмосферата. Този обаче ще е с над 10. Това е голяма разлика в енергията, това е голяма разлика в температурата на топлинния щит и това е нещо, което не е правено от много отдавна. Всъщност в безпилотен режим е правено през 2022 по време на Артемис 1, но без хора на борда. И по време на тестова мисия на кораба Орион през 2014 също е бил изпратен на по-висока орбита, но отново без екипаж. Тъй, че топлинният щит е бил тестван без екипаж 2 пъти при висока скорост. За първи път ще е с екипаж и ще е с доста висока скорост. Така... Защо няма изкуствени спътници около Луната, при положение, че има хиляди около Земята? Има изкуствени спътници около Луната. Ето това, което показах преди малко, може би сега пак го виждате. Да, ето това отляво е снимка от Аполо 8. Това отдясно е снимка от най-продължителния изкуствен спътник Lunar Reconnaissance Orbiter, който 17 години снима Луната от близо. Тъй, че има, да,
Защо да няма? Така, би ли съществува живота Земята, ако нямаше Луната? Ние сме в такава ситуация, в която вече сме тук, живи сме и сме живи благодарение на Луната и няма как да се образим какво би станало без нея. Ефектът от Луната върху Земята е доста разнообразен. Непременно приливите са от значение за част от морския живот, светлината е от значение за част от ловуващите през нощта животни, но това са по-скоро дреболии. Нещо, което Луната оказва огромно влияние, е, че нейното орбитиране е приблизително в екваториалната равнина. Момент, максималната инклинация е 29 градуса. Приблизително в равнината на еклиптиката. Да бе, Луната е върху еклиптиката, естествено, плюс-минус 5 градуса. Но това, че все пак Луната се върти около Земята, приблизително в равнината, в която Земята се върти около Слънцето, помага да се стабилизира Земята. И прецесията, която променя наклона на оста на въртене на Земята, е приблизително фиксирана. Поради тази причина не е тази година зимата да е до минус 20 градуса, следващото до минус 80 градуса, а по-следващата година да няма зима. Нали, това е силно преувеличено, но Луната стабилизира сезоните. Сезоните са били от огромно значение за живота на Земята, такъв какъвто го познаваме. Но дали е щяло да има живот и без Луната да стабилизира сезоните и да е различен от такъв какъвто виждаме в момента, това не мога да кажа. За живота такъв какъвто е в момента на Земята, Луната е била от огромно значение, защото е стабилизирала сезоните. Така. Астронавтите се готвят за тази мисия от години. От 3-4 години. До някъде е полезно в това отношение, че мисията се отлагаше и астронавтите не спираха да тренират и през това време. Тъй, че всеки възможен сценарий, който сме можели да измислим, е бил трениран десетки, ако не и стотици пъти. Така. Ако остане повреда на кораба, имат ли нещо като спасителна капсула за евакуация? Не, нямат. Кораба вече е доста малък, няма по-малка спасителна капсула. От една страна. От друга страна, ако стане повреда на кораба, те се влизат в скафандрите. Скафандрите до голяма степен работят като малки спасителни капсули, понеже в тях има вода, атмосфера, налягане, отоплителна и охладителна система. Тъй, че си влязат в скафандрите, в специалните оранжеви скафандри, ако стане нещо. Вече са на 5000 мили от Луната. Аз не смогвам да следя техния подкаст. Така. Има nasa.gov missions Артемис 2 Arrow, този тракер. Причината аз да не искам да го отваряме, понеже това хаби интернет, хаби и процесор. И тук да не ни се спихте подкаста. Това ми е притеснението, но да, има варианти с един мисията. Дъсти Бенгър пита, ако Луната олекне, защото ние добиваме материали оттам и ги докарваме на Земята, дали няма да стане нещо. Нищо няма да стане, защото ние не можем да прекараме толкова материал. Луната все пак е 81 пъти по-лека от Земята, но това пак е страшно тежко. 10 на 22 килограма. Това дори не мога да кажа септилиони ли са или са октилиони килограми. Ние такива количества няма да пренесем със сигурност. Благодаря на всички нови абонати тази вечер. Минахме ли рекорда най-отдалечили хора на Земята? Е много добър въпрос. Той е бил зададен 6 пъти. Да, минахме го в 20 часа и 56 минути. В момента тази мисия ще бъде най-отдалечена няколко минути след 2 часа, т.е. след час и 10 минути приблизително, когато ще бъде на 406 700 приблизително километра от Земята. Земната гравитация ли ги забави толкова много от началото до сега? Да, абсолютно. Те през цялото това време се издигат от Земята. Те дори в момента се издигат спрямо Земята, тъй че Земята продължава да ги дърпа назад. Да, в момента Луната ги дърпа малко напред, но този ефект е малък. В крайна сметка ефекта от Луната ще е
100% сте чували за гравитационни прашки, дори да не знаете как работят тези gravitational slingshotове. Това, което ще направят в момента е наобратно. Вместо да извлекат скорост от Луната, нещо, което използвам по време на мисията Voyager, например, за да ги засилим и да ги изхвърлим извън Слънчевата система, за да изследват междузвездното пространство, тук до някъде извършват обратната маневра. Луната ще ги накара да се завъртят и ще ги забави малко, за да започнат те да падат обратно към Земята. Така. Венцислав Кръстев, който мисля, че познавам лично, ако не се лъжа, е писал, че по време на орбитите, по време на мисията Аполо е оставал един астронавт, който се е въртял около Луната и може да наблюдава десетки, ако не и стотици изгреви. То остава там за 3-4 дни. За 3-4 дни мисля, че е на приблизително 2-часова орбита. Тъй, че може би 40-50 изгрева на Земята да е може да наблюдава. Да, стотици чак не, толкова продължителни мисии не е имало. Така. След 2 години, ако всичко е наред и кацнат на Луната, ще има ли видео на живо както сега? Да, абсолютно ще има. Видео на живо имало дори по време на мисията Apollo 11 преди 57 години. Тъй, че със сигурност ще има. Както виждате в момента има доста добро видео. Ние сме свикнали да гледаме супер турбо, мега HD, 500 милиона K и така нататък. Такова няма да има. Обаче, това е доста добро видео. Това е доста добро видео, имайки предвид, че в реално време. Имайки предвид, че кораба пуска много друга информация, защото следят се показателите на астронавтите, следят се толкова много системи на кораба. Страшно много информация се пуска обратно от кораба към Земята. И това да ни пускат кадри, ние да си се кефим, имайки предвид, че те се записват в момента на апаратите на борда на кораба Орион. Наистина няма никаква причина да ни ги пускат обратно към Земята, освен за кеф. Те ги пускат към Земята за кеф. А пък цялата техническа информация, която върви, тя си е с приоритет върху радиовръзката. Тъй, че сега, когато видеото не е приоритет, има видео. Представете ли си, когато кацат на Луната и това ще е най-пропагандното видео за всички времена. Това просто ще е от огромно полза, за който успее да касне пръв, независимо дали китайците или американците. И тогава, поне в рамките на няколко минути, спокойно ще могат да си позволят целият този бандвит, цялата възможност на радиовръзката да е само за предаване на видео, за да се изфукат, тъй че 100%. И тогава ще е с доста по-високо качество видеото от кацането на Луната в бъдещето. Могат ли се правят деца на Луната? Аз имам едно дете, на Земята съм го правил, не мога да отговоря. Най-вероятно да. Към колко часа ще са до Луната? Те сега са до Луната. След час и 10 минути приблизително ще са най-близо до Луната. Но това няма да е драматично по-близо, отколкото сега. В момента са на около 8. Аз мога да сменя таба евентуално и да пробвам да ви покажа това. И стискаме палци да не крашне нещо, ако крашне ще е натъжително. Какво виждате? Виждате опитите ми да го заредя докато стримвам. Има тракер, който показва на какво разстояние са и разстоянието в момента има е 4750 мили до Луната. 4750 мили са 7600 км. Тъй, че ще се приближат още с 1600 км до Луната. No, thank you. Ето разстоянието в мили 4760 и се приближават постепенно към Луната. Но ще слязат само до към 4000 мили и тогава ще започва да се отдалечават. Понеже някой питаше, това е заграденото в кръгче, но ако виждате вътре има малко по-малко полумесечче, това е Земята отзад. Не цялото кръгче е Земята, вие не виждате в част. Виждате, поне частично виждате в тази част на екрана. Ето тук. Малкото тъмно кръгче е Земята, защото все пак виждаме нощната страна на Земята в момента. Не е целият кръг, просто целият кръг е за да се отбележи къде е Земята. Така работи тази симулация.
Ето как изглежда Луната от там, където са те. Вече е много голяма. Така изглежда кораба, приблизително 20 на метра разстояние. Ама да, трудно човек да си го представи, но Луната е много голяма. По-рано в подкаста от нас се казаха, че за да си представим колко голяма виждат Луната, може да задържим една баскетболна топка на една ръка разстояние. Това няма как. Всички сте виждали баскетболни топки, играли сте си навън, знаете колко е голямо от една ръка разстояние, това е нещо огромно. Нали, не е от упор, не е като от Международната космическа станция, гледате Земята и да взема целия прозорец, но все пак са доста близо. Така, само да това е картинка, пък картинките не са толкова интересни, само хъбят CPU и компютъра ще излети. Тъй че ето как изглежда в видеото, което в момента астронавтите пускат обратно към Земята. Това са от две различни камери, затова примигва, когато се сменя камерата. Те гледат от различни ъгли. Така. Никакъв шанс, скипваме някакви въпроси. Юрий Гагарин, знам ли кой е? Не е лично. Той човек отдавна вече не е сред нас, но Юрий Гагарин е първият човек излетял в космоса, разбира се. Каква е температурата в кораба и какво я поддържа? Те имат и елементи от кораба, които да излъчват излишна топлина в космическото пространство и също така имат и слънчеви панели. Те, че биха могли да се охладят повече, да излъчат повече или да се загреят повече с нагревателни елементи вътре в кораба. Но също така те имат лаптоп, имат техника, всичко това отделя топлина. Те, че по-скоро се охлаждат, имайки причеса на Слънце, отколкото да се загрява допълнително. Защо качеството е лошо? Не за лайфа, а за Луната, питам. Светослав Ценев. Това е така, защото от Луната е трудно да бъдат изпратени изображения в реално време до Земята. На Земята ги посрещаме с Deep Space Network, мисля, че се каже на НАСА, което е огромен брой радиочини, радиотелескопи по цялата повърхност. Не е по цялата повърхност на Земята, няколко ключови места са, но целта е да покрият доколкото може цялата повърхност на Земята. И тези радиотелескопи трябва да хванат много слабия сигнал от космическия кораб Орион, който вече е над 400 000 км разстояние. И това е причината, защото трябва да хванем радио от 1000 пъти по-далече от Варна. И това е трудно. Също така много информация трябва да върви по този радиосигнал, тъй че това да ни пуснат видео на нас е бонус и за това е с ограничена резолюция. Иначе, те снимат с висока резолюция и тези кадри ще ги има по-късно в мисията или ако не в най-лош случай, когато кацнат с видеокартите и не видеокарти, с картите памет, на които са видеята и с SSD-тата като казнат и ще си ги видим тогава. Има ли шанс да се отиде до Марс в близките години? По-скоро не, защото и SpaceX вече се насочиха към Луната, тъй че идните 5-6 години не, може би след 8-10. Какво стана с Лунната станция, която мислеха да строят? Лунната станция се отменя, защото нуждата от нея се стопи. Стопи се, понеже вече няма да са малък космически кораб, който да доведе астронавти до станцията, откъдето те се качат на малък спускаем апарат. В една общи линии станцията се отмени, защото беше нелепа спрямо монументалните размери и на Blue Moon, и на Starship. Просто спускаемите апарати са огромни и това не е това, което нас казаха публично, но те просто станцията се обезсмисли. Ползата от нея вече не оправдава цената и също така ще е много трудно станцията да се държи в правилна орбита, когато към нея има закачен 30 пъти по-голям космически кораб. Тази станция се обезсмисля. Така, как така изведнъж използва гравитация за прашка и в следващия момент използва за спирачка? Аз имах предвид, че използват на обратно. Наместо гравитационна прашка, правят точно обратната маневра и я ползва като спирачка. Просто за гравитационната прашка хора са чували по-често, понеже мисиите Voyager са много по-известни от Бепи Коломбо, например. Бепи Коломбо е мисия, която отиде до Меркурий и тя използваше гравитационни прашки наобратно, точно за да може да се забави. Обаче кой е чул за Voyager и кой е чул за Бепи Коломбо? Така. Има ли технологична пречка за туристически полети до Луната или е просто финансова? Финансова е. Технологични пречки няма. Да се повтори днешната мисия.
не би било никакъв проблем, ако има достатъчно пари и по-малко корупция. Така. Никакъв шанс да прочета всички коментари, съжалявам. Валентин Вълев предлага да сподели линк. Да споделя какъвто линк има. Ние гледаме всичките за настроение. Тук няма ограничения. Сега, ако пускате линкове за конспирация с извънземни, нали ще ги махнем, но ако се отнася за мисията и е полезно, разбирайте, пращайте всички линкове, които имате. Иван Манов пита, при реконструкция на тежки посттравматични дефекти на простатната уретра, как хирургът взема решение кой достъп да избере? Ретропубичен, транссимфизиален, с частична или тотална симфизиотомия? Нито един не ми звучи приятен, дано не ви се случва. Ако някой от екипажа полудеят или се разболеят, може ли само или двама да завършат успешно мисията? Пак казвам, този космически апарат ще си падне на Луната. Той няма как да остане там. Те нямат гориво за да влязат в орбита. Така да е, гориво за да влязат в орбита имат, но нямат после за да излязат. Няма такава опасност да останат. При всички случаи ще се върнат обратно на Земята. Не се налага нищо да задействат. Пък и да задействат нещо от Земята могат да им го спрат, защото те не трябва нищо да задействат. Имат ресурси, колкото да си паднат обратно към Земята. И това им се случва в момента. Между другото, нещо доста интересно в момента е, че си светят с червени фенерчета. Червените фенерчета доста по-малко нарушават акомодацията на човешките очи към тъмното. По време на астрономически наблюдения често се използват такива червени фенерчета, за да не си светят хората много ярко в очите и да могат да си продължат наблюдението. Примерно, когато съм бил на ученически школи, сме наблюдавали метеори или променливи звезди, за да си записаме данните, сме използвали точно червени фенерчета. Което е доста необичайно, понеже Луната обикновено е това, което ти вади очите и ти не можеш да наблюдаваш метеори заради Луната. А пък сега ситуацията е обратната. Те се стараят да видят колкото могат повече от Луната. И понеже постепенно отиват към тъмната й страна, трябва да се стремят да не си вадят очите с ярка бяла светлина. Към 2 часа ще бъдат най-близо до Луната, това е абсолютно вярно. Да. Защо вече не се лети с овалки? Защото са страшно скъпи и опасни. И са трудни за поддържане. Обсъждано ли е някой друг също да се включи в стрима, например наука с Ники, Светослав Александров или някой други запознати с материята, ще е интересно и да поеме и някой друг товара на въпросите. Ами аз мисля да питам наука с Ники, обаче той цяла седмица ми отговаря с супер кратки и немотивирани съобщения. Той пусна 2 поста, в които ме тагна, че ще имаме подкаст и не изглеждаше ентусиазиран. Ники, ако гледаш в момента, пиши един коментар. Може за кацането да направим един съвместен подкаст, обаче тази седмица наука с Ники нещо не е в настроение и мен ми стана неловко да го питам. Писахме си кратки съобщения, нали, мотивиране, много хубава мисия. Написваме я съобщение под всеки едно от клипчетата, ама толкова. А пък Светло в момента мисля, че отразява, поне преди малко, отколкото бях отразява, той се скъса да пише постове. Между другото, сега е перфектен момент да му направим една реклама, докато се чуем. Айде една реклама, телеграм канала на Космос БГ. Пускаме го. Така мога ли го пусна в чата? Ти.ми Космос БГ. Ей така. Това е телеграм канала на Космос БГ. Я да видим. Космос БГ. Той пише в реално време в момента. Той вярно отразява с текст, но той човека не си е легнал. Аз съм сигурен, че той не може да спи в момента. Тъй, че Светло също пише в момента. Доста. В космоса работят и термопомпите. Може да си използват термопомпа за отопление и охлаждане на кораба. Да. Не виждам защо да не може. Обаче трябва да е свързана съответно с затоплената или студената част на кораба. Тъй, че може, да. На каква дистанция предвидено да се доближат до Луната? Приблизително 6000 км. Какъв е протокол, ако някой от космонавтите реши да саботира мисията? Това със сигурност няма да се случи. Тези хора са максимално тествани. Никой не е по-тестван от тях. Те от години се готвят за мисията и са работили заедно в всякакви условия, включително се пращат на
дискомфорт и пътешествия в планината и какви ли не неща правят астронавтите, за да свикват един с друг. Никой няма да изтрещи, още повече цялата планета Земя да го гледа и той да почне да прави мизерия, ама предполагам физическа саморазправа, но това няма да се случи, не се притеснявайте. След като се върнат обратно Земята, какви процедури следва да изпълняват астронавтите, т.е. карантини и така нататък, и добре платени ли са? Астронавтите са страшно добре платени, не знам точно колко, обаче говорим за много цифрени суми. Няма нужда да са под карантина, понеже те са се срещали само един с друг. Те бяха под карантина преди да излетят, за да не се окаже, че някой взема фане грип там. Това ще е много неловко и голям проблем, се заразят всички. Представете си, сега в момента вместо да снимат Луната, те да са взети, защото всичките са с 39,5 температура. Те, че те бяха под карантина преди това, а те от Луната, първо от Луната няма какво да донесат, никой от мисиите Аполо не е донесъл нищо от Луната, на Луната няма нищо живо. Но също така, те ще имат на 6000 км от нея, тъй че със сигурност няма да са под карантина после. Те са максимално здрави, те вече бяха под карантина. Аз не съм видял да коментираме забавяне. Те са на повече от една светлинна секунда от нас. Тъй, че каквото и да правят те, дори ние някакси магически внезапно да можехме да обработваме радиосигнала, а то отнема време, каквото и да правят те е забавено с 1,3 секунди. Те са на 1,3 светлинни секунди от нас. Ако те светнат с лазерче към Земята, ние ще го видим след 1,3 секунди. Те са страшно далече. Те са най-далечните хора, които някога са се отдалечавали от Луната. Мирослав Петров пише много полезни неща, че вече са на 4700 мили от Земята. Момент. Те вече са на по-малко, но това са 7520 км приблизително. Каква ще е мисията на астронавтите според вас? Мисията на астронавтите тази вечера и плюс-минус 4 дни, защото мисията е близо 9-10 дни, е да тества системите на кораба. И да наблюдават Луната, за да видят може ли човешко, ако да види нещо интересно. Космическите апарати с телескопи и с камери не могат да заснемат всичко, а и пък и не могат да го заснемат така, как човек би го видял. Тъй, че целта им е да тества системите на кораба, но по време на самото прелитане около Луната да заснемат с очите си и да преразкажат как изглежда Луната, гледана от човешко същество. Какво ще кажа за всички, които казват, че това е холивудска продукция? Ще кажа, че след 12 дни ние ще гласуваме и хора, които нямат критичното мислене, за да си дадат сметка кое е истина и кое не. От гледна точка от това, че кацанията на Луната и летенето до Луната е било извършено много пъти, било е потвърдено с наблюдение на радиосигнали, включително заснети са с космически апарати местата, на които са кацали. Това е нещо. Може би трябва да покажа снимка на това. Това, което ще кажа, че кофти е, че всички се гласуваме еднакво. В смисъл на едно и също, с една и съща тежест. Ако се наложи, колко дни могат да изкарат извънредно в космоса в сегашната ситуация? На самия кораб не знам колко ресурси имат, но ако си облекат спасителните скафандри, в спасителните скафандри може да държат 5-6 дни. Подозирам, че техните системи са отделни, тъй че поне още 4 дни до Земята имат предвидени ресурси без спасителните скафандри, поне още 6 дни, 10 дни, но те няма как да не паднат на Земята, няма да останат там, със сигурност не бойте се. Така. Плътността на Луната е много по-малко от плътността на Земята, значи ли това, че Луната е куха? Не, значи, че е направена от по-разредени материали. На Сатурн плътността е по-ниска от плътността на водата. Значи ли, че Сатурн ще плува в басейн? Ами не, защото няма толкова големи басейни, а и няма гравитация, в която да са и Сатурн и басейна, защото трябва да е гравитация от някой друг обект. Та не, но плътността не значи, че е куха, значи, че е съставена от по-разредени материали. Предимно каквито се намират в горните слоеве на Земята и съответно и по-рано, когато коментирах, че най-вероятната теория да е истинска за това как се образува Луната е било при сблъсък на друга планета от Слънчевата система, която вече не съществува, с външните слоеве на Земята. Откъснал се е материал и е формирал Луната, но от външните слоеве и затова тя е по-разредена. Тя е и по-лека, но е по-разредена. Има ли спекулации за това? Между другото, горе-долу наваксах на коментарите най-сетне. Има ли спекулации? Съжалявам, ако нещо съм изпуснал, просто са доста.
Има ли спекулации за тотално различни технологии за изстрелване и придвижване в космоса с много по-високо КПД, която съществува в близките 100 години? Има. Още през 70-те и 80-те години НАСА е обмисляла как да се изстрелват апарати с взривяване на атомни бомби. Това звучи ужасяващо и е силно нездравословно в земната атмосфера, но да кажем, че кораба излети с химически двигатели надалече, където вече изобщо не е близо до Земята, и там би могъл да се задвижва с такава ядрена енергия. Това би могло да докара 8-10% от скоростта на светлината, което е много, много, много повече от настоящата. Това бихме могли да го направим, обаче ние си ползваме ядрения арсенал, за да се заплашваме. Ние не сме чак такива хора, ние имаме други цели, те са по-жалки. Така. Учил ли си нещо свързано с това или изцяло сам си се интересувал и запознавал? Добре, понеже имаме много нови зрители, пак аз просто ви разказвам неща от часове, не съм ви казал с какво се занимавам. Аз съм докторант по теоретична астрофизика в Софийския университет и се занимавам предимно с гравитация и черни дупки. Те, че въпросите за гравитация и за теорията на относителността, които ги отговарям въз основа на познанията ми, които съм получил като докторант в Софийския университет. Естествено и преди това магистрант, преди това бакалавър и така нататък. Но конкретно относно астрономия, съм печелил националната ни ученическа олимпиада по астрономия, представил съм страната ни на международната олимпиада по астрономия. Най-доброто ми постижение е 7-ми в света на ученическата олимпиада по астрономия, тъй че това, което ви разказвам в момента, е резултат от години, десетилетия аз да се интересувам. Но може би цялото това нещо започна от страхотния мини сериал, документален на HBO от Земята до Луната, направен от много хора, но може би най-известен от тях е Том Ханкс. И това беше сериал и все още е, нали, то преди много време е заснет, почти 30 години. Преди 25 години приблизително го излъчиха по БНТ и аз като малко дете го гледах. И от тогава до ден днешен, не съм спрял да надувам главата на всички около мен със случващото се. Искате ли да направим една демонстрация за това как надувам главата на всички около мен? Тя жена ми седи тук и слуша точно извън кадър. Тъй, че... Даже гледам и стрима на телефона. Да. Тъй, че аз надувам главата на всичко около мен за това последните 25 години. Тежко му е на моето семейство. Да. Тъй, че това съм аз. И това ми е контекста на живота. И за това ви разказвам тази вечер. Защо направиха модул подобен на Apple и да го тестват първо без хора, като казвам модул, след това се обърнат в други опис хора, за да се върнат по-бързо на модулата. Това се прави в момента, просто още не е готов модула. Гледал ли съм сериала Farscape, каква е възможността да случи нещо такова на нашите и как биха реагирали? За съжаление не съм гледал Farscape, тъй че не мога да говоря. Според теб как Apple 13 успели да се върнат на Земята? Помогнато ли им е? Да, от наземните екипи на НАСА. Защото кораба им е пострадал, имали са проблеми, както по-рано разказвах, с въглеродния диоксид и са си пренастройвали филтрите, така че да може от лунния модул да използва филтрите на този, с който са се върнали Земята. Така. Какъв би смисъл да има екскурзии до Луната? За екскурзии за кеф. Apple ползва 3D ускорение при все, че мъкта и лунен модул. Не, ускорявали се само в началото. Имали са маневри за корекция на траекторията, но минимални по път. Ускоряват се само в началото. Така работи Хохмановия трансфер, по който се осъществяват тези полети. Защо е нужен този мазохизъм с тези скапани инфрачервени бустери? Защото са много ефективни и са сравнително ефтини. Bosch 220 волта, което силно име. Попси ни казва, че в момента Луната е изгряла. Може би направим една почивка да се опитаме да снимаме Луната. Има ли прежде да публикуват кадри дори от любителски телескопи, които визуално проследяват в момента мисията? Те не могат да снимат космически апарат, защото той е много малък. А пък ако излезете на терасите си, вече Луната би трябвало да изгрява за всички. Хора, много са коментари. Да, сега се усетих, че сега е моментът да ходим да пробваме да снимаме Луната. Снимка на Луната с хора около нея. Аз имам горе-долу телефон и бинокъл, с които мога да опитам да направя снимката, а и от час и половина почти говоря, тъй че обявяваме му 5-10 минути почивка. Ще продължа с коментарите след това. Пускам ви подкаста на НАСА на цял екран. След колко се пада това? След 26 минути
ще загубят сигнал с астронавтите, защото ще минат от опаката страна на Луната, което означава, че те в момента са много близо до Луната. В момента, ако си направите селфи с Луната, те все още ще са в кадър, тъй че това е перфектния момент. Даваме му тук 5 минути почивка, отиваме да снимаме Луната. The next target is crater, and this is something that they have photographed previously during the flyby. This is a small, complex crater with a prominent ray system, and as referenced earlier, it's the size of the Eye of the Sahara. That Eye of the Sahara is a feature in Mauritania. Seeing this crater more than once throughout the flyby allows the crew to photograph it at different lighting conditions. Those different lighting conditions help expose different portions of the target and can help the science team learn a little bit more about how it formed and what it is today. Again, this view inside the spacecraft as the crew continues photographing the moon outside their windows. They have turned the lights off to allow them to better get photos of the moon, preventing any reflections from coming in from the spacecraft. Направихме един добър опит. Не се получи. Причината да не се получи е защото това няма как да го видя докато съм при вас, но каза се, че Луната е точно зад по-високата част на отсрещния блок. Тъй, че имаме много отчаиващ късмет. Но това е положението. То и то. Също тук има малко делей. Това може да правим междувременно. Вече би трябвало да сме във възможно най-актуалното време. Би трябвало да ме чувате, виждате всичко. Тъй, че не стана да се снимаме с Луната, обаче който от вас излезе на терасата си и успее да се снима с Луната, в момента се снима, прави си селфи с астронавтите на мисията Артемис 2. Още 22 минути може да се снимате с тях, защото след 22 минути ще минат зад Луната. После те ще излязат отново пред Луната. В колко че се пада това? Пред Луната, acquisition of signal AOS е в 2:25. Тъй, че ако сега не можете да снимате с тях до Луната, след час пак може да опитате. Имал ли съм възможност някога да разговарям с професор Лъчезар Филипов?
А не, обаче участва в подписката бан да го отсвирят, понеже приказваше човека глупости. Няма извънземни на Луната. Или на Венера. Или където и да било. Не сме открили извънземни никъде. Така, вече са на 6900 км от Луната. Да, те се приближават и съвсем скоро ще слязат до 6000 км след към 40 минути. Това ще е най-близкото разстояние. НЛО означава неидентифициран летящ обект. Неидентифицируем би било проблем. Тоест, ние да сме дали всичко себе си, да не сме успели да го идентифицираме. Пък това, че все още не са идентифицирани обектите, нищо не значи. Не са извънземни, спокойно. Извънземните надали биха се гаврили с нас, просто да летат така в атмосферата, ама само някои хора ги виждат. Извънземни биха ни наблюдавали отдалече, ако сме им интересни, биха ни отсвирили, ако сме им скучни, и ако сме супер интересни, биха дошли да ни заговорят. Такива глупости няма. Диджей Димитров пита как след този сблъсък на друга планета в Земята се откъсва парче и застава точно тази орбита, в която сега е Луната и така гравитацията на Земята не я привлича. Това е много добър въпрос. Гравитацията на Земята не е спряла да привлича Луната. Луната се привлича през цялото време, иначе нямаше да се върти в орбита около Земята. По-рано разказвах, че Луната гледа винаги с една съща страна към нас, защото гледамата гравитация смачква и това губи енергия. Да, обаче има едно нещо наречено момент на импулса. Или, възможно на български, количество въртене. Поради третия принцип на механиката, количество въртене не може да бъде създадено или унищожено. Всяко действие има равно по големина и обратно по висока противодействие. И Луната в началото се въртяла около оста си, по-бързичко, и около Земята. И ние не сме виждали само една и съща страна от нея, виждали сме как се върти. Обаче тя постепенно е спряла. Това въртене трябва да отиде някъде. И това въртене отива в това Луната се върти по-бързо. Обаче като Луната се върти по-бързо, тя се стига постепенно на по-висок орбит. Когато Луната се е създала, тя е била много по-близо до Земята и се е въртяла. И ние сме виждали различни части от нея. Обаче, понеже е спряла се върти, вече виждаме само една страна. Това въртене трябва да отиде някъде. Това въртене е преминало това Луната бъде изтласкана на по-висок орбит. Добре, с това може би общите въпроси да ги унамалим и гледаме вече подкаста на НАСА. Съжалявам, аз също искам да видя какво ще кажат те и за първи път в живота ми някой облита Луната. Тъй, че може би да се фокусираме върху това. Obviously, we will be without communication to the spacecraft at that time. So once we regain communication, we will make sure to find out those numbers and report those to you. Самия апарат ще знае точно до къде е стигнал. Те имат сензори, имат радари и могат да мерят разстоянието си до Луната, например. Също така имат и акселерометри. Тяхната позиция много добре се знае къде се намира в космоса. Но това е нещо, което те все пак ще си го отчитат, когато достигнат най-близкото разстояние до Луната, когато достигнат най-далечното разстояние от Земята, те ще си го изчислят по-прецизно. Сега само предполагаме, че става въпрос, например, за 406 км или колко беше. Те като си ги достигнат тези разстояния, ще си ги изчислят и ние ще имаме по-конкретни данни. Това в момента е предварителна сметка. След като се изчислят по-конкретните данни и се върнат обратно, защото те ще са на опаката страна на Луната, ние ще може да видим какво те са постигнали в крайна сметка. Не, че се борят за конкретни числа, просто ще знаем какво се е случило с висока точност, но това след като се появят обратно. Тяхното появяване обратно иззад Луната ще е в 2 часа и 23 минути. До тяхното изчезване зад Луната остават 17 минути, понеже ще се скрият в 1:44. Това не мога повярвам, че се случва. Това е толкова добро, някой ще е зад Луната. 4 души. Това никога не се е случило в човешката история. Толкова много хора да са наведнъж зад Луната. Рекорда до сега е 3. 4 души ще са едновременно зад Луната. И то пък адски далече зад Луната. На почти 2 лунни диаметъра зад Луната. Това е рекорд във всяко едно отношение.
те пък сега точно нищо не казват. Азаров пита, ако на теория, ако пътуваме достатъчно далече. Ако пътуваш с скорост под скоростта на светлината достатъчно далече, няма как да се обърнеш и да видиш животите си на повторение. Ако се телепортираш обаче, ако някак си през червеева дупка или по някакъв начин се телепортираш, нито един начин не е известен на човечеството, но ако технически, ако можеш да телепортираш, примерно на Слънцето, ще можеш да видиш последните 8 минути на Земята как се превъртат на запис, едва ли нещо. Защото фотоните са записали какво се случва и те си пътуват през пространството. Може да пресрещаш фотоните, може да пресрещаш и да видиш какво се е случвало на Земята. Възможно ли извънземните да не наблюдават, но да не си говоря с нас? Ако са толкова по-развити от нас, не бихме им били интересни, тъй че надали. Checking in on the lunar targeting package, the crew is now in their discussion of the limb, seeing the limb of the moon, that illuminated part. Currently at the windows taking photos and making annotations. Вижте колко много се сви осветената част от Луната. Тя беше над половината. Беше някъде до тук свет в началото. Рали има въпрос, кажи, Рали. Тази част, видима ли от Земята разсветената? Защото би трябвало скоро вече да... Това е крайно лявата част на светлата. Аз допускам, че север е нагоре на това изображение, което е много щедро допускане, защото никой не ни обещава, че север е нагоре. Ако север е нагоре на това изображение, това е точно страната, която е от лявата страна на Луната, ама малко отзад. Ей така, като я гледаме, отляво, ама малко отзад. Тоест, ето тази страна тук. Ето тази точно отзад, лявата, виждам. Това ако север е нагоре на изображението. Пък аз не съм сигурен, че север е нагоре на изображението, защото НАСА не са дали, то компас не би било полезно, но посоката север към северната страна на оста на въртене на Земята, тя се все една и съща през цялата Вселена. Тоест екватора, земния екватор, равнината му отрязва Вселената на две части, горна и долна. Ако нагоре е горната, това е много трудно да се обясни така геометрично, ама ако север е нагоре на това изображение, включително и лунния север, ако е нагоре на това изображение, то тогава частта, която виждаме, е точно от лявата страна, отзад. Така. 13 минути до загубата на сигнала. На Артемис 1 е правена, кажи речи, същата мисия, обаче без екипаж. Теорията на фалшивия вакуум е неопровержима, т.е. не можем да докажем, че това не е така. Ако разберем, че това е така, е малко късно за молитва. Кристиян Сергеев пита защо не вижда Луната. Луната тък му изгрява за по-голяма част от България ниско над хоризонта. В моя случай, защото е зад блоковете от среща. Изгрява но е зад блоковете. За някои хора е зад планина, за други хора я виждат. Просто е ниско над хоризонта. Основната конспиративна теория е, че първата мисъл до Луната е фалшива, но не и останалите. Това е просто съвършено абсурдно. Защо? Смисъл, то всичките са истински, ама защо път само първата да е фалшива? Това няма никакъв смисъл. Тъмната страна, тъмна ли е, за да видят каквото и да било, или все пак се вижда нещо? Всъщност Луната е в такава фаза, че по-голямата част от тъмната страна си е тъмна. За съжаление, не знам какво точно си треп, предполагам, че питат за апдейт. Okay, Jenny, that came, we missed most of that, but just a 10-minute warning, is that what you're saying? 10-minute warning for the LOS, and I'll take a quick sit rep from the cabin, please. Situational representation? Какво е си треп? Но 10 минути до загуба на сигнала. Тоест Земята може и да влезе в кадър. Ама не съм сигурен.
Всъщност те, ако виждат цялата Луна, то Земята непременно трябва да влезе в кадър, защото трябва да се скрие зад Луната. От тяхната гледна точка. Но ще се вижда нощната част на Земята, тъй че ще се вижда доста тъмната страна на Земята. И това е някъде по ръба на Луната в момента, обаче Луната е супер по-ярка от Земята на този кадър, тъй че тъмната страна на Земята се скрива някъде зад кадъра и пикселите са прегорели, тя Луната е супер ярка. Може би нищо няма да се види на това ниско качествено видео, което пускат в реално време. Впоследствие те казват, че в момента правят снимки на Земята, тъй че това със сигурност се вижда. О, при тях става много светло, защото махнаха завеста, така се каже, един прозорец. Да, точно сега се надява, че ще видят метеорити, ако падат върху Луната и това ще доведе до проблясване и те евентуално биха могли да го видят. Това е хора. 9 минути някъде до LOS, до Loss of Signal. Добре, много въпроси задават, обаче това е повратен момент, тъй че гледаме. Айде, моята мутра ще свием тук. Съм тук. Това е Земята! Това тук е Земята. Това не е част от кораба, това е Земята. Ето, вижда се. Това е толкова добро! Ох, как ми се псува, как ще го гледат деца на запис това. Това е Земята! Това сме ние! Помахайте, това сме ние! Помахайте! Да, всички сме на тази снимка, верно! То се вижда кораба с тях четиримата и ние всички останали. Това е толкова добро, не мога. Бързо се скрива обаче. Да, те бързо се движат. След 8 минути ще се скрият. Рали не искаше да коментира, обаче са... Много рязко обаче стана това. Currently aboard Orion, 4 crew members, Reed Wiseman, да. Victor Glover, Christina Cook and Jeremy Hansen. Боже, колко е добро това. And on the Earth, all of us, all of humanity. И аз влезни в кадър, да не каже някой, че Ралия няма в кадър. Ето, правим си снимка. Да, направим един скриншот, ела по-близо бе. Сега правим скриншот. Мишо спи, няма да го будим за това. Чакай. Оп, стой. Не бягай. Айде, един скриншот спечелихме. Гледай, Земята как се скрива отзад. Еха. Това е толкова добро. Integrity Houston, you are 6 minutes from your 40-minute lunar flyby LOS. Еха. From all of us, it's a privilege to witness you carrying the fire past our farthest reach. Абсолютно, аз не мога да повярвам, че гледам това. 25 години. 25 години чакам за това. Някой да отиде до Луната. Така де. 54 години от предишната мисия. Аз от 25 години обаче имам акъл колко да разбера какво се случва. Това е толкова добро. Аз от 5 часа ви приказвам за това и пак ми беше трудно да си го представя, че си изглежда така. Това е толкова яко. Да, това абсолютно е... Това е Земята зад Луната.
Абсолютно. След малко Земята ще се скрие отзад и ще загубим сигнал с тях. in response to what was the greatest command, that it was to love God with all that you are. And he also, being a great teacher, said the second is equal to it, and that is to love your neighbor as yourself. And so, as we prepare to go out of radio communication, we're still to feel your love from Earth. По време на мисиите Аполо, понеже са били по 3 души и 2 са кацали на Луната, от нашата страна на Луната, един от тях е оставал в орбиталния апарат и се въртял около Луната сам. И това е било толкова филмарско, защото само той, само с него се губил радиосигнал. Сам човек на опаката, така летейки, нали, не касам, но летейки над опаката страна на Луната. И това е било много тегаво. Аз поне бих си хясал доста. Но е било за кратко. Иначе поне за първите няколко орбити са били заедно, разбира се. Те влизат заедно в орбита 3 астронавти по време мисията Аполо. И след няколко орбити 2 кацат, един остава и ги чака. И те след известно време се връщат, взимат си го и се прибира с него. Сега и 4 минават зад Луната. Комплект. Но само за една обиколка и после се връщат обратно към Земята. Тъй, че те в момента са на такава траектория, че те падат ето към това, ето тук към този полумесец. Този малък полумесец в дясната част е Земята. За съжаление, кораба е така ориентиран, че те да виждат, не че ние да виждаме. И не че Земята не се скрива зад Луната, но и Луната леко се премества надясно по екрана. Тъй, че те и двете се движат надясно и затова не виждаме по-добре как се скрива. Просто камерата е на соларния панел на кораба и соларния панел не се върти за наш скеф, че да снима Земята, но те в момента снимат отвътре и тези кадри ще може да ги видим идните дни. Качеството се влошава, защото аз преизлъчвам. Един момент. Помага. Сега е перфектен момент да го прекъсна. Това искаме да виждаме. Ето тук няколко пиксела, сякаш съм отрязал. Така се вижда по-добре. Така гледаме. Да, Земята се скрива зад Луната. Толкова е яко това! Така като прескача Земята е време да се питаме, Луната си е там, не сме ли ние холограмата? Ти мислиш, че си холограма? Сега да не ни изключат с ваксините, то това е другия голям проблем. Може би сега ще ни изключат. Нали има чипове... ще загубят връзка с нас, защото с чиповете от ваксините ще ни изключат всеки момент, хора. Again, we were out of communication for about 40 minutes. And this really beautiful view of a crescent moon and a crescent earth. How great thou art. Всички сме на тая картинка. Скриха се. Артемис 2 е зад Луната. Не? В момента, между другото, всички, които си спомняте оптиката от 10-ти клас, в момента ставате свидетели на това какво е дифракция от ръб. Всички, които сте учили оптика, може би знаете какво са вълнови ефекти. Това са вълнови ефекти, дифракция от ръб. Покрай ръба на стената минават вълните и има дифракция. Тъй, че хващаме се още малко, но всеки момент ще прекъсне сигнала. Това може да не е дифракция от ръб. Може да мен така ми се струва. При всички случаи интензитета намалява. Да ти каза, че са някакво радиотелескоп. Да. Аз не съм сигурен кой хваща това, че да го преди. Кой от тях хваща? Дали тези в САЩ, дали тези в Испания, кои радиотелескопи хващат, но при всички случаи помахайте на Артемис 2, те минават зад Луната. Това е толкова яко!
Това е земния залез. Ние залязваме. Loss of signal. 40 минути близо. Стана 1 минута по-рано, отколкото очаквах. В момента това не е истинско изображение, това е рисунка. Рисунка е, понеже ние истинско изображение нямаме, понеже те са зад Луната. Някой да не пита как така ги показва, като са зад Луната, това е рисунка, това не е истинско изображение. No Word Society. Това е добро. А като знам, че са на работа и трябва да пея... And we have confirmation of loss of signal of the Orion spacecraft as it flies behind the moon. Защо не са сложили по-добра камера от тази, с която излъчват? Сложили са, просто не могат да излъчват видеото с по-голяма резолюция. Да. Над 54 години, така над 53 години никой не е бил зад Луната. Впоследствие ще имат видеа с по-голяма резолюция. Това абсолютно е така. Окей. Сега водещата в НАСА ще ни разкаже истините за живота, но така или иначе те контакт с мисията нямат, тъй че малко ще ги свием тях. Тъй че ще направят няколко обиколки, направят по-добро наблюдение и анализ за следващата мисия, с която ще кацнат. Защото, за съжаление, хора задавате много въпроси и тези въпроси са добри. Защо не направят това? Защо не направят друго? Защо няма повече антени, с които се хваща по-добре сигнала? Защо не влязат в орбита? Защо направо не казват? И аз много съжалявам, че ще го кажа пак. То е отчаиващо. Те, че мислете какво ще правите другата неделя. Обаче отговор на всички тези въпроси е корупция. Защото се отпускат пари за наука и тези пари за наука после се източват по различни схеми, по различни обществени поръчки и какво ли не. Обществените поръчки сами по себе си не са лошо нещо. Обаче, например, Боинг имаха клауза, че са с бонус разходи. Колкото се наложи толкова, обществената поръчка им беше, вие ще пращате хора на Луната. Какво да направим ние? Ако кажете, че е по-скъпо е, това си е голяма отговорност. Колкото прецените толкова, това... Ако излезе по-скъпо, ще кажете, ще ви дадем пари, което имат най-лошите обществени поръчки, които НАСА са сключвали, защото цялото това удоволствие и с СЛС, и с Орион им коства над 50 милиарда долара, което е страшно скъпо за нас. За Department of War на САЩ, което е ужасяващо, че се казва така, това са парите за вторника. Обаче за наука не се дават достатъчно пари и малкото пари, които се дават, пък се източват по някакви такива схеми. Ще кажем, че ракетата е по-скъпа, ще вземем повече кинти. Също така, колкото повече се бавеше изграждането на тази ракета и кораб, толкова повече пари взимаха те. Защото беше точно такава с безгорна граница за средствата. Ако ви отнеме повече време и повече пари, ще кажете, ще ви ги платим. Изведнъж се оказва, че това беше много доходоносен бизнес. Този кораб никога да не беше завършен. Показват антените, за които говорихме по-рано, че през тях се изпращат видеята и картинките. Да. И с Deep Space Network се хващат сигналите от кораба. Но всъщност те надали ще кажат нещо, което аз да не ви разказах до сега, понеже приказват общи приказки, докато чакаме астронавтите да се появят. Тъй, че за един момент се пускам на цял екран и гледаме какво имате вие да питате и какво мога аз да ви разкажа. Но в общи линии отговора на повечето въпроси е корупция. Аз много съжалявам, че това е отговора. Но това е отговора. Където отговора не е корупция, а става въпрос за нещо напълно законно, обикновено забавянията са заради алчност. Те корупцията и алчността не ходят по гората. И се оказа, за съжаление, при изграждането на тези ракети и кораб, че фирмата подизпълнител, айде да не я споменавам още пъти, да не вземат да ме съдят, фирмата подизпълнител осъзна, че колкото повече време заделят те да построят ракетата и кораба, толкова повече разходи могат да си припишат и те съответно да им бъдат платени. И се оказа, че за тях е доходоносно тези ракети и кораб никога да не бъдат завършени. Колкото повече време си на хранилка, толкова повече пари ще изкарат.
И съответно това беше причината за никъде да не бързат. И това е причината, част от причината да отне толкова много години. Бяха им, така да се каже, издърпани ушите едва последните няколко години и в момента виждам Артемис 2, обаче такива проблеми има във всички човешки цивилизации, по цялата планета, всички нации. Отчаиващо е. Така. Ще отговорим сега някои въпроси, които мога. Искам ремейк на приказки за физиката и ти да си сър Исак. Мисля, че тези качения от БНТ и приказки за физиката и приказки за астрономията, мисля, че ги има в YouTube, те че не се няма нужда. Там темите са покрити и учениците могат да ги гледат сега и достатъчно да научат от тях. Така. От България защо не пращаме мисии там? България не е пълноправен член на Европейската космическа агенция, тъй че ние имаме доста... Също аз не знам какво е там. Ако сте писали още съобщения, аз съм изтървал контекста, но в България нямаме сериозни космически мисии, защото ние дори не сме пълноправни членове на Европейската космическа агенция. Дори Канада е член на Европейската космическа агенция, ние не сме. Излагацията е пълна. Скоростта на апарата пада, пише Даниел Василев. Да, нормално е, апарата се издига. Той след малко ще е на най-близката си точка до Луната, но все пак тя не е много близо, той няма да падне достатъчно към Луната, че да се ускори. Спрямо Земята той се издига и това го забавя. Така. Нямаме имаме поне един трениращ астронавт, аз си по-рано споменах, Татяна Иванова, тя тренира за астронавт. Тя много сериозно го възприема това, но със съжаление няма нуждата държавна подкрепа, защото сме лиглювци. Това е причината. Така. Сега нали китайците ще летят уж индийците, няма ли да пуснат повече пари за мисии САЩ? Част от причината изобщо си дадат зори да направят Артемис 2 и Артемис 3 и 4, се надяваме да са скоро, е за да бъдат изпреварени китайците. А индийците все още няма да летят, защото те нямат апарат, с който да излязат дори в орбита около Земята. Какво става да стигнат до Луната? Техният апарат Гаганян, мисля, че се каже, ако не лъжа паметта, гугълваемо е. Техният апарат ще лети на, мисля, още 2 или 3 безпилотни тестови мисии и едва след това на пилотирана и се очаква първият пилотиран екипаж, индийци излетели с индийска ракета от Индия, да е след 2 години. Между другото, един от индийците летя на мисия на Аксиум. По-рано коментирах, че много европейци летяха на мисии на Аксиум, включително и един индиец, за да трупат опит, защото скоро ще имат индийски астронавти. Това може да не стане 28, стане 29, ама скоро. В смисъл, те строят ракетите и корабите вече и освен ако не стане някакъв много голям сакатлък при тестовете, ама много голям, ще има скоро индийци с индийска ракета на индийски кораб в орбита. Но няма да стигнат до Луната. Някой пита, ще стъпнат ли на Луната? Няма да стъпнат на Луната, за съжаление няма спускаем апарат. Мисията с спускаемия апарат е предвидена за след 2 години. Така. Цяни, успя ли да видиш кораба? Аз излезах извън града, за да ги гледам. Кораба е нищожно малък. По-рано коментирахме, че кораба е приблизително някой да види пръста ми, някой да го види от Варна. Ако Земята не преше, защото Варна е зад хоризонта, Варна е зад кривината на Земята, но ако можеше от разстоянието на Варна да се види пръста ми, това е размера на кораба. Тъй, че никакъв шанс да го видите, но ако видите Луната и се снимате сега с Луната, астронавтите са зад нея в момента. Някой е писал за екзопланети, по-скоро да достигнем екзопланети в нашия живот е фантастика. Преди 3026 най-вероятно да, преди 2126 най-вероятно не. Питах добре. Ще е тъмно и ще виждат проблясвания от метеорити, евентуално, но те ще кажат след половин час. Астронавтите ще виждат далечната страна директно с очите си, ако там е ден. Ами не е ден там, поне на по-голяма част не е ден. Но могат да използват инструменти. Ако е нощ, нищо не могат да направят. Понеже Луната е приблизително в пълнолуние и тъмната й страна приблизително съвпада с опаката й страна и ако е тъмно,
И Земята не се вижда, там където отидоха Земята не се вижда, в момента поне, нищо не могат да направят. България произвежда космическа храна, приятел. Между другото, това абсолютно е така. Космическата храна, която се произвежда в България, обаче в момента не се използва толкова за космически мисии, колкото се използва за изключително екстремни екскурзии, как да нарека, приключения. Защото космическата храна е храна с извадена вода. В общи линии, за да е по-лека. Защото вода на Международната космическа станция има и им се праща съвършено изсушена храна. В България действително се произвежда такава. Аз имах възможност преди година, преди близо година да говоря с шефката, мисля, че беше на една компания, която произвежда точно такава храна, но тя каза, че тя се продава предимно на хора, които отиват примерно на екстремни туристически приключения в планината и носят такава изсушена храна, защото е по-лека, пък вода могат да си намерят на място. Те, че да, произвежда се, но не винаги се използва в космоса тази космическа храна. Да, разходите за конфликти са абсурдно по-големи от разходите за наука. Лунните ровъри там ли са? Никой лунен ровър не е излетял от лунната повърхност, всички са кацнали и са си останали там. Китайците са вдигнали част от материала, но с ракета самия ровър е там. Всички лунни ровъри, всички луноходи са си още на Луната. Какво мисля за трите тела на Лю Цесин, ако си е чел? Ако това е книгата, по която са направили сериала, гледал съм обобщение на сериала. За тези, които се чуят какво правим, след 28 минути ще бъде възстановен сигнала с кораба. В момента кораба минава зад Луната. От тяхната гледна точка Луната минава пред Земята. Ние нямаме контакт с тях и след 20 и няколко минути ще бъде възстановен контакт и те ще разкажат, така се каже, какво са видели, ама не очаквайте да са видели извънземни или нацистски бази, такива неща на Луната няма. По-скоро видели ли са метеорити да се чукват в Луната и да проблясват и как изглежда това. Това може би ще се видят. Така. Успях да видя кораба като малка точица, това е просто уникално. Кораба под никаква форма не се вижда от Земята, дори с телескоп. Тъй, че ако сте видели нещо, това най-вероятно е било звезда. Така. По времето на Аполо мисиите са били 2-3 години до Луната, сега се дават луди графици с много дълго време. Да, защото тогава са се хвърляли страшно много пари и хората са били особено ентусиазирани да го направят и е било от огромно национално значение за САЩ да успеят. Сега нито си дават толкова зор, защото не са в гонка с друга държава, не са в студена война, поне не е открито, и също така и не дават и толкова много пари. Сега са в открити горещи войни, където хвърлят страшно много пари за глупости, но това не е по темата на видеото. САЩ си хвърлят парите за други неща. Между другото, забележете, че нямаме все още европейска мисия до Луната. Мисля, че това е нещо, върху което ние да се фокусираме. Много от членките на Европейската космическа агенция са членове на Европейски съюз и обратното. Европейски съюз има космическа агенция, между другото. Тя се казва EU-SPA. European Space Agency. European Union Space Agency. Нещо такова. EU-SPA се съкръщава и нищо не правят. Както името им показва, те са на СПА. Нищо не правят. Ние нямаме никакви адекватни програми за космос, поне не и държавни или съюзни в Европейския съюз. Ариан Спас е френска, предимно с френско участие и те не произвеждат ракетите Ариана, но други сериозни товароподемни ракети в Европа няма. И Zar Aerospace правят тяхната ракета Spectrum, но това е частна мюнхенска компания. И тяхната ракета би могла да потига около тон до орбита. През април би трябвало да е следващия тест на тяхната ракета. Те се опитаха да я тестват миналия месец, но поради причини свързани с... В последните секунди преди изстрелването я прекъснаха, обаче понеже прекъснаха и други ракети, не отдавна, не си спомням точно за кое беше. Или беше навлязал някой с лодка близо до ракетата, или някой от сензорите беше дал проблем. Не си спомням кой от тези проблеми беше при Спектрум ракетата, но при всички случаи този тест на частна европейска ракета с товароподемност до 1 тон в околоземна орбита
ще се проведе най-вероятно преди края на април. Обаче не са обявили точен ден през април. Така. Окей. И като изключва това, ние нищо не правим. The Exploration Company, тя също е мюнхенска, макар че тя има офиси в Италия и в други държави. The Exploration Company е компания, която се опитва в общи линии да произведе европейските кораби Dragon. Първо товарни, после живот и здраве пилотирани и да са по-сериозни еквиваленти на Dragon, които могат да летят и до Луната с товари. Това им е мечтата. Те са на поне 3-4 години от това да докарат сериозни редовни товарни мисии до орбитални станции. Пък какво става до пилотирани? Тъй, че европейците сме много назад и ние може да си говорим американците това, американците това. Американците правят нещо. Аз може да им страшно много забележки. За корупция, за алчност, за шикалкаване с държавни средства, което води до забавянето на тези мисии. Но ние трябва да се сещаме, че ние сме европейци, ние сме повече хора, ние също така имаме огромна икономика и ние нищо не правим. Тъй, че колко ли пък забележки може да имаме към тях. Защо не са взели камери за нощно виждане и да снимат? Камерите за нощно виждане работят по няколко различни начина, но един от тях е с осветяване, друг от тях е с инфрачервена светлина. Луната си излъчва инфрачервена светлина, ама причината те да не правят такива изображения, понеже те не са нужни. Ние с роботи вече сме картографирали Луната доста прецизно. Не ни е нужно да картографираме Луната, там няма нещо скрито, което те сега да открият. Въпросът е как с човешки очи се вижда. Това е интересно по време на тази мисия. Хора да го видят. А ние Луната имаме и нашата и опаката страна вече ги имаме доста добре картографирани. Така. Па някои си купуваха парцели на... Да. Аз познавам човек, който продаваше звезди. И просто никой не се усъмни в това, което прави, а пък то е готино. В смисъл някой ти издаде грамота, че си продал звезда на някого. За рожден ден е идеално, тъй че хората правят такива неща. Така. Кога ще построят база на Луната? База на Луната е нещо, което евентуално ще се строи от Артемис 5 натам. А тази вечер си говорим за това как минаха години. Ние с години чакахме между Артемис 1 и 2. Артемис 1 беше по време на, мисля, 2022 декември. Тъй, че съжалявам хора, ама до Артемис 5 има време. Тогава ще бъде започнато строенето на базата на Луната, защото всички предвидени мисии за кацане ще кацат близо една до друга до лунния полюс на Луната, защото там на дъното на вечно тъмните кратери има Луна. Защо са вечно тъмни? Защото когато Луната се върти ето така, примерно вие не виждате вътре в шепата ми в момента. И по същия начин, понеже Слънцето не вижда на дъното на тези кратери, то не ги осветява и там водата не е сублимирала и все още има вода от самото създаване на Луната. Така. Хелий 3 може би е много ценен ресурс, но човечеството все още не може да го ползва. Това изисква да стигнем до термоядрен синтез, което е нещо, което често коментирам в канала, ама и там сме като Артемис 5. Има време. Чисто икономически, какво би ни помогнало да ходим до Луната? Има ли нещо, което да се яде там? Как ходенето до Луната помага на човечеството? Чисто икономически никак. Никак. Не знам да помага икономически някак. Не мисля, че икономиката на която и да е било страна би набъбнала, ако тази страна има достъп до Луната. В смисъл, чрез туризъм, да, ама ти хората може да ги убедиш да си хвърлят парите за хазарт. Тъй, че някакви свръхценни ресурси, които ние да вземем оттам и да си ги докараме тук, няма. Или поне за момента нищо от Луната не знаем как да го използваме ефективно тук. Но за бъдещи мисии и Слънчевата система ресурсите от Луната ще са много удобни, понеже, както казах и по-рано, Земята е най-гадното място за излитане в Слънчевата система, понеже е тежка и с много висока плътност. Земята е планетата с най-висока плътност в Слънчевата система, съответно на повърхността гравитацията е най-висока. Да повдигнете нещо от Земята е ужасно трудно. Да повдигнете нещо от Юпитер, Сатурн, Уран и Нептун, нали, също е особено трудно, те имат много силна гравитация, но те така или иначе не са твърди тела. Те са газови гиганти. Може да имат, примерно, метален водород някъде, вижте и затова имам клипче в
канала, то вече сме 600 клипчета в канала, нещо такова, благодаря на всички, които са с мен през всички тези 10 години, но много неща сме коментирали, обаче Юпитер, Сатурн, Уран и Нептун нямат повърхност, от която да се излита, и от всичките тела с повърхност от Земята е най-трудно. Съответно, от Луната би било много по-лесно. Ако построим Старшип на Луната, той няма да се нуждае от 8 до 16 презареждания, както коментираме тук. Може би няма да се нуждае от нито едно презареждане, за да излети почти пълни резервуари в орбита около Луната на Земята. Е много по-различна ситуация. Хората отказват да приемат, че човечеството се развива. Защо? Аз не се сещам за такива хора да познавам. Всички забелязват, че човечеството се развива. Даже по-скоро са ужасени от развиването на човечеството, отколкото да го отричат. Така. Кога ще приключим с изкопаемите горива? Най-вероятно, когато се похарчат. Ние сме такива хора, когато се похарчат. Така, трудно е да се намира информация за космоса, която хем достоверна, хем смилаема от неексперти като мен. В този смисъл помни се канала Космос, този с гласа на Гергана Стоянова. Канала Космос се прави, мисля, че от един студент, който не познавам, и от Александър Кортенков, който познавам. Александър Кортенков е в катедра методика на обучението по физика в нашия факултет и е много добър в това да преподава на ученици, ги подготвя за състезания, да работи върху това да се обучават учители, които да обучават ученици, и също така и като астроном. Аз по-рано споменах Олимпиадата по астрономия, мисля, че Кортенков има 3 сребърни медала от нея, тъй че е изключително компетентен, и канала пък до голяма степен озвучаване на вече публикувани учебници на български. Тъй че, да, аз не съм фен на канала Космос БГ, защото там се използва много AI и няма много U в този YouTube канал, но за да може някой не експерт да се образова е подходящ. А къде са руснаците, защото те нямат интерес към Луната? Те са много заети да имат интерес към Украйна. Защо Луната се вижда по същия начин, нарисана 6000 км? Те дори да са близо до Луната, тя влиза в кадър. Ако са близо до нея, ще използват по-широкоъгълна камера. Също така Луната не е интересна. На Луната няма езера, няма такива каньони, няма вулкани. На Марс, на Венера, на Меркурий дори до някъде е много по-интересно, колкото на Луната. Луната е до голяма степен скучна. Интересните места на Луната са кратерите на Южния полюс, които са на сянка, те пък не могат да се видят. Тъй, че просто на Луната няма нещо прекалено интересно, тя не изглежда много по-различно от близо. Така. Не е ли най-ценният ресурс за Земята всъщност живота? Злато, платина, диаманти има в изобилие в космоса. Злато и платина, да, диаманти по-скоро не, защото за да се създадат диаманти е нужно високо налягане и след това диаманта да напусне мястото за високото налягане, т.е. по някакъв начин да бъде изваден от недрата на планети. Това е рядкост. Защо спряха плановете за Spaceport станцията в орбита около Луната? Щеш да е Lunar Gateway? Защото не е нужна към настоящия момент. Спокойно следващите мисии Артемис могат да се осъществят без нея. Кога ще се появят космонавтите? Така, мисля, че беше 2 часа и 23 минути. Сега ще погледнем пак. Между другото, аз докато ви отговоря на въпросите, те в момента са на максималното разстояние от Земята. Точно 2 часа и 7 минути. 406 773 км. А преди няколко минутки само, преди 2 часа и 2 минути, са били най-близо до повърхността на Луната. 6000 км. След още 18 минути е Acquisition of Signal, възстановяването на връзката с тях. Тъй, че това е след 18 минути. След 18 минути ще ни кажат какво са видели. Аз бях обещал да стримвам до 2 часа и половина, защото утре е работен ден. Между другото, да не забравите, утре е работен ден. Сега сме будни до късно, служете си аларма, утре сме на работа. Обаче, ако има въпроси, ще продължим и до 2:35 евентуално. Ще видим как се случат нещата, но до 2:30 продължаваме да видим какво са видели на опаката страна на Луната. След това, който има търпение, в 3 часа и 35 Орион влиза в слънчевото затъмнение.
т.е. Орион влизат в сянката на Луната и няма да вижда Слънцето. Както преди малко видяхме на камерата им как Земята се скри зад Луната, след още час и половина Слънцето ще се скрие зад Луната. Просто има такава траекторията. Те ще могат да виждат слънчевата корона, ще могат да виждат много неща. Ще са на такава тъмница, че най-вероятно вече и звездите ще се виждат на камерата. Всъщност не знам, зависи от много от настройките и от спецификите на камерата, но при всички случаи на някои от камерите на борда ще се виждат звезди дори, защото ще са в абсолютна тъмница и ще могат да виждат. Аз обаче няма да стоя буден до 3:30. Благодаря на всички, че стоите с мен, вече 6 часа гоним, обаче чак до 3:30-4 няма да стоим, това е безумно. На тях им плащат, на нас не. Когато почнат да ни плащат и на нас, тогава може да стоим цяла нощ. Така, мисля, че когато почнат си поръчки за Луната, бързо ще влезем в ЕСА. Това е ужасен коментар. В смисъл, той е справедлив и това най-вероятно е така, обаче това е просто отчаяващо. Рали, чули, когато има възможност за корупция, ако сме в Европейска космическа агенция, влизаме. Да. Не изпитвам колебания във верността на това твърдение. Тарикатлъка също ходи по хората, заедно с наглостта и алчността и корупцията. Не мога да разбера, защо няма обчекация на Луната, само наблюдение на тъмната страна ли мислите, дали изобщо човек е стъпвал на Луната, пита Крис Димърс. Да, човек е стъпвал на Луната. На Луната са оставени много андрогенни устройства, така да го речем. Много неща, които са с човешки произход, са оставени на Луната. Това са спускаеми апарати, това са луноходи, това са антени, това са отражатели за лазерни лъчи от Земята, които са разположени по лунната повърхност. И това са неща, които са снимани вече с космически апарати. Да, хора не са стъпвали на Луната от почти 54 години, но ние сме изпратили много апарати, включително Lunar Reconnaissance Orbiter, включително имаше дали беше от Израел или от Саудитска Арабия, спомням, че от Близки изток една от страните успя да прати орбитиращ апарат. Японците имат орбитиращ апарат и с тях се снима и се... Между другото, сега е перфектен момент да потърсим. Мога ли да намеря за някой от мисиите точно такава снимка, защото сега е перфектен момент. Докато чакаме да видим мога ли да ви покажа такова изображение. От индийската мисия ИСРО Чандраян 2. Един момент. Мога ли? Да. Ето. Перфектният момент да отговорим този въпрос. Пускаме пак задния фон. Ето това. Сега ще го дадем на цял екран. Ето това е от индийската мисия кадри на спускаемите апарати на Аполо 11 и Аполо 12. Така. Това е отгоре игъла от The Eagle Has Landed, от този велик момент. Тук не се виждат стъпките по реголита. Ето тук бих казал, че това може би са стъпките по пътечките, които са направили разхождайки се. Индийците не са с най-високата разделителна способност. Тук няма отбелязани неща, тъй че аз мога само да предполагам. Това сега камък ли е или е точно отражателя за лазерни лъчи? Може би това е отражателя за лазерни лъчи, но това за мен е само предположение. Японците имаха малко по-висока разделителна способност, но това изображение, тези две изображения вече са достатъчни, за да ви покажа за какво иде реч. Ние не сме пращали хора отдавна, защото това е скъпо. Обаче сме пратили роботи и където сме пратили роботи, те апаратите са си там. Следите от кацанията на Аполо мисиите, те са си там. И не само, и на Surveyor мисиите също, когато са кацали на Луната безпилотни апарати, преди мисията Аполо, те са си там. Тъй, че също, добре ли се видя? Да, добре се видял. Те са там. Останките от мисиите са там. На Луната няма вятър, няма бури, няма нищо няма. И поради тази причина всичко това е стрима на НАСА, който не е супер интересен в момента. Всичките тези неща са си на Луната и всяка държава, която изпратила мисия да снима Луната отблизо, роботизирана, ги вижда. Те са си там. Просто е скъпо и ние се занимаваме с глупости, като Ормузския проток и кой ще минава през него и затова не ходим на Луната.
Защото простотията ходи по хората. Аз съм страшно натъжен, че това мога да ви кажа като причина, ама това е причината. На Луната корозия има ли? Има, да, но заради микрометеорити и отнема много повече време. Как са се върнали тези хора след като се кацнали? Окей. Един момент да намерим картинка. Аполо Lunar Module. Да видите как изглежда отстрани. Всъщност, мога ли да намеря на излитане? Мисля, че на... Да, ето. Аполо 17, как е излетяло. Това е, понеже те се може да разположат камери на повърхността на Луната, които да ги снимат отстрани, как те излитат. За тези, които сега се включват, това, ама все още аз съм отгоре. Ето това са кадри на индийската мисия Чандраян 2. Да ме прощават индийците, ако бъркам името. Това отдолу отгоре е апарата на Аполо 11, отдолу е апарата на Аполо 12. Те си там на Луната. Просто няма кой да почисти след американците. Това е положението. Иначе, това са кадри от мисията Аполо 17, понеже някой пита те как са излетели. Ето как се е излетяла мисията Аполо 17. Горната част на модула е с отделно гориво, с отделен двигател. Добре, момент. Спускането на Луната се осъществява с долната, с оранжевата част, където има двигател, има гориво, има горивни резервуари. Естествено, горивото е изчерпано в общи линии на този етап от мисията. Обаче долната част, с която каца, служи като стартова площадка за горната. Астронавтите са в горната и излитат с друг двигател и с други резервуари с гориво. Те вече са доста по-леки и понеже са доста по-леки, могат с много по-малък кораб да излетят и да си достигнат до лунния орбитален апарат, в който е третия астронавт, да си го вземат и него и да излетят с него. Тези кадри ги виждаме благодарение на това, че вече излитат и те са могли да поставят на повърхността на Луната камера, с която да снимат какво се случва. Това е на последната мисия. Това, което гледаме е декември 72. Последния път, в който е имало астронавти на Луната. Тъй, че ето как са излетели. И това, което остава оранжевото отдолу, е това, което се вижда на кадрите на не само на индийската, и на японската, и на американски мисии, но просто индийците са напълно независимо от в космическо отношение, доста независимо от САЩ страна, по отношение на техните технологии. САЩ не им помагат особено директно за космически мисии, поради тази причина, ето, който отиде го е снимал. Аз ви гарантирам, че ако българите си седнем на частта, която е между кръста и бедрата, и си свършим работата и си построим космическа мисия и ние да отидем и ние ще го снимаме. Ендуросат, ако прати мисия до Луната и те да отидат и те ще го снимат, то просто са там останките от мисията Аполо. Така, понеже Норф 519 пише глупости, пък са и по една дума. Аз хем отговорих на въпроса, хем пък е и по една дума на ред. Айде, лека вечер. Така, ние се занимаваме с глупости като предмети по религия. Това между другото отпадна. Как един час ще обяснят как се формира Земята и колко милиарда години, а следващия, че белобрат старец е създал за дни. Това отпадна. Няма да има религия в училище. Това беше проект на предишния кабинет, но това не е тема за тази вечер. До кога ще имаме връзка с Voyager според теб? Този, който вече е на един светлинен ден от тук. То е впечатляващо, че все още имаме, защото на няколко пъти апарата Voyager 1 се разпадна, включително и миналата година, и те правиха магически ремонти отдалече. Хората питат защо в физическия факултет понякога учите такива стари технологии, като писан на код на Fortran. Това е език за програмиране, който почти не се използва, защото някои стари технологии са написани така и апаратите все още работят. Пишат си хората код на Fortran, пишат си код на Assembly, качват апдейти на Voyager 1, за момента го държат на линия. Voyager 1 ще продължи да излъчва, докато има енергия. Той е с радиоизотоп, от който ще има енергия, може би още няколко години, поне няколко десетилетия даже.
От нас зависи дали ще строим по-големи антени, че да прихващаме сигнала, защото той е на един светлинен ден от тук. Сигналът е страшно слаб. Говорим, може би, за нановати или пиковати. Дори сумарно върху целия радиотелескоп. Те, че говорим за страшно слаб сигнал и отнема огромно усилие да се прихване сигнала, но поне още няколко години. Един светлинен ден мисля, че ще мине след няколко месеца, до тогава поне надявам се да имаме контакт с него. Комуникация от един светлинен ден разстояние е супер впечатляваща. Така, имаме 3-4 минути. На теория сега някой, ако отиде, може да подкара ровър на 50 години. Ерозия на Луната няма, но има радиация. В смисъл, няма. Ровърът си там и ще изглежда сравнително здрав, но най-вероятно няма да може да бъде подкаран, защото радиацията влияе доста зле на електрониката. Тя не е толкова силна, че сега всички да се върнат с рак и с четвърта ръка, но за 50 години върху електрониката влияе негативно и аз не мога да обещая, че ако отидете на Луната, може да разчитате на 50 годишните ровъри за придвижване. Може да се включат, може да не се. Аз не мога да ви обещая такова нещо. Кога ще летим за Марс? Поне 8 години има до тогава. Сложили били камери да ги снимат, а кой върти камерата нагоре, докато апарата излита? Много нереалистично ми се струва. Да, бе, това е проблема. Те си касали на Луната, ама не могат да сложат малко сервомоторче на камерата. Това е проблема, да. След колко време започва? 3 минути някъде. Никой на официално ниво не спори кой кога ще в Луната, тук още има хора, за които Земята е. Да. Индийците ще летят ли на Марс? Скоро не. С сегашното темпо на развитие може да стигнем Марс след 50-100 години. Дано е по-скоро. Така. Рекламите няма как да бъдат намалени повече, понеже относно излитането на Артемис 2 ми направихте забележка за това. И аз в момента съм избрал най-ниската опция. Съжалявам, ако ви излизат много реклами, просто няма как да са по-малко. YouTube все пак ни дава да си стримваме и ни дава платформа, на която ние си говорим и си обсъждаме и те нещо трябва да изкарат от цялата тази работа. Все пак, всичко се прави за пари. Абсолютно на минимума съм дал от настройката, low earnings, не знам си какво си. Разчитам, ако някакви пари се хванат точно от бакшиши, няма да се хванат от реклами, това ми беше пределно ясно. От предния подкаст 95% от средствата, които аз съм добил, са от бакшиши. Тръгнах да се кача върху върху видеото, обаче скриха го. Така ще изпусам гледката към тази невероятна ролка тоалетна хартия. Това ролка тоалетна хартия ли е тук в този ъгъл? Ето тук. Ще скрина гледката към ролката, не може така. Това разбира се в рамките на шегата. Намалил съм ги колкото мога повече. Рекламите не видях никъде настройка за по-ниски. Ама имаше за много повече, тъй че, нали. Окей. Всеки момент ще получим връзка отново с астронавтите. Те вече са минали през най-близката част. Минали са и през най-далечната точка спрямо Земята, през най-близката точка спрямо Луната. Може би са видели светвания от метеорити, може и да не са видели. След малко при всички случаи ще разкажат. Така. Coming up on 1 minute and 36 seconds until we contact Orion. 1 minute and 36 seconds. Каза да ме минути и половина, кажи си. Валентин Вълев пита дали не са някои от панагюрищи. Аз мисля, че са GoPro-та, поне тези върху соларните панели на кораба от нас се казаха, че са GoPro-та. Аз не знам къде се произвеждат компоненти на GoPro-тата, никой не съм се интересувал. Не е невъзможно, но не мога да го потвърдя. Интересно ще е на хората да обясниш върти ли се Луната около оста си. Да, разбира се, но със същата скорост, която се върти около Земята. Затова все е най-съща страна към нас. Имат, що да нямат реклами. Така. А също така те може да имат премиум акаунти, все пак са верифайнати и при тях опциите са различни.
Аз съм си аз, нямам нужда от верифайване за пред себе си. Тъй, че той то. Those team members are providing science sit reps, situation reports, calling down a few times each hour to discuss what they're observing. And even though we're out of contact with them right now, they are still conducting секунди those до science sit свързването reps as с they'll be астронавтите. available once they come back around the moon. The situation reports include how the crew is positioned, any missed targets, or anything unexpected they saw. They're also including lunar target descriptions, any hardware issues, and their Чакаме да emotions видим, and всеки reactions. момент ще има контакт с астронавтите. Again, we are standing by to acquire signal from the Orion spacecraft. Ако извънземните са ги откраднали, не, ръкопляскат, тъйче. Тъмът свикам, ще ги откраднат. Луната е някъде в кадър, това е тъмната страна на Луната. Сега ще излезе пак. Понеже някой пита, ще се вижда тъмната страна на Луната. Земята току-що се е появила зад ръба на Луната. Тъй, че Луната е някъде в кадър. Луната супер много е в кадър. Най-вероятно дясната страна на кадъра е изцяло е Луната. След малко пак ще го покажат. Просто тъмната страна на Луната, и понеже тъмната страна на Луната, тя не се вижда. Тъй, че ето ви го отговор на въпроса. Надявам всеки момент да покажат пак Луната. Ако не ще така кадри от Орион, ако не ще върна, ама той би било странно да не покажат кадри, имайки преди, че вече ги хванаха. Имат контакт с кораба, всичко е точно. Така. Всеки момент ще ни покажат кадри. Няма да се появят, остават там, то не си е работа да се връщат. Аз ако бях в тая зала половин час, щях да съм пред инфаркт. Имало е такива ситуации в историята на НАСА, ама тук точно няма защо, защото те просто минават зад Луната, там няма нищо страшно. Те си имат задачи, какво могат да наблюдават, ама няма нищо страшно зад Луната. То даже по-скоро няма нищо, то е скучно. А кога ще минем отвъд Сатурн да видим какво имаме? Няколко пъти човечеството е минало с космически апарати зад Сатурн. Мисля са Пионер 9 и 10 и Voyager 1 и 2 и New Horizons. Мисля, тези 5 са пробите, които са минавали отвъд Сатурн. Ние най-малкото с телескопи виждаме, че не става много по-интересно. Не е като да има розови панделки навсякъде или нещо такова, но 5 пъти апарати са отивали по-далеч от Сатурн и сме намерили доста интересни неща, включително и отвъд Нептун. Сме намерили транснептунови обекти, които са интересни. Ето кадри от... Разсеях се. Ето кадри. Ето тук в дясната част на изображението. Трябва себе си да мръдна. Дясната част на изображението е Луната, но ние не я виждаме, защото това е тъмната страна на Луната и няма какво да я освети. Тя със сигурност е точно ето тук в тази страна, защото тъкмо прихванаха сигнал от кораба, което значи, че до момента Земята, това тук е Земята, това не е Луната, това е Земята. Луната е тук някъде, защото преди малко те не са виждали Земята, съответно ние сме нямали контакт с кораба. Преди да се скрият беше отляво на Земята, тъй че сега ще да е отдясно на Земята. Да, Earthrise точно снима. Точно това казва, че снимат изгрева на Земята, гледана от Луната. Like, share, subscribe, не ни трябва вече. Да. Ето тук някъде е Луната. Те я снимат в момента и по-късно днес, утре, ще изпратят снимки с висока резолюция и ще може да видим изгрева на Земята зад лунния диск. Но не в момента. В момента всички са заети и се стримва с по-ниска резолюция. Какво наблюдават? This view from inside the Orion spacecraft, all 4 astronauts now back on the other side of the moon and in contact with us on Earth. Yeah. Their tasks for lunar flyby did not stop as they went behind the moon and out of contact with us.
Другите планети наоколо не отразят ли малко светлина, за да се види поне малко от Луната? Ами ние на Земята... Ето кадри отвътре в кораба. Астронавтите са си там, никой не ги е откраднал. А иначе, представете си, че сте някъде много далеч от град, много далеч от лампи. Също така и небето е безоблачно, тъй че облаците също не отразяват светлина. Луната и Слънцето са под хоризонта и то става съществена тъмница. Истинска тъмница става. Най-яркото нещо след Луната и Слънцето е Венера. И Венера също е вътре към Слънцето, тъй че те са на сянка и от Венера. Юпитер е ярък, ама не е достатъчно, тъй че не е достатъчно. Bulgarian Guy пише, че се превръща в NASA Spaceflight, работех с тези дълги стримове. Аз за първи път разбирам какво има, за първи път правя 6 часа. Кристина Кух казва, че не напускаме Земята, избираме Земята и пътуваме до Луната. Ще изградим кораби и ще се върнем, но не бягаме от Земята. Винаги ще избираме Земята и винаги ще се избираме един друг. Колко са яки четиримата! Аз бях голям фен на Виктор Гловър преди тази мисия, но и другите трима почнаха така почнах да съм им фен. Пустаха малко слънчева светлина, да ги виждаме. Мисля, че това тук вляво е Виктор Гловър. Излегнала се, може би, е Кристина Кух и отзад са Джереми Хансън и Рид Уайзман. Не, абсолютно ги обърках. Но няма значение, поне ги изброих. Явно това е Джереми Хенсън, който така се е скрил човека, че изобщо не си личи, не се више главата му. Но да. Четиримата души обиколиха Луната. Се откриха се отзад, минаха си най-голямото приближаване и си показаха отново отпред. Следващия подкаст ще е след 3-4 дни, когато аз съм доста изморен, обаче на 10-ти хем ще се връщат те към Земята, хем ще излети следващата New Glenn ракета. Тя е една от най-големите ракети, които човечеството е създавало. Тя е огромна. Аз съм ви обещал, че ще правим подкаст за всяка огромна изстреляна ракета. Тя този път е с частен телекомуникационен сателит, но интересно, защото за първи път ще бъде преизползван ускорител на ракета New Glenn. Ще постигнат, може би, това, което SpaceX правят от години, но ще е историческо. За втори път някой ще го направи. Мускулите им ще атрофират ли малко за тези 10 дни? Да, ще атрофират малко. Малко. Тия пичове наистина ще влязат в атмосферата с 40 000 км в час? Да. Да, 10 и малко километра в секунда, това ще има скоростта, да. Ще стримвам ли и когато индийците кацнат? Аз не знам какво е това лавче с индийците, наистина няма индийци в момента. Индийци няма излетели в момента. Не знам откъде дойде това. Много хора ми говорят тези дни за индийци. Когато хората, които наблюдаваме в момента, те са трима американци и един канадец. Тоест трима от САЩ и един от Канада. Те 4-мата са американци. Когато кацат, да, това ще е след 3 дни и малко. Ще го обявя. Ще има подкаст за кацането, защото кацането ще е напрегнато. Да минат зад Луната е скучно. Там няма нищо интересно. Те просто заобикалят по свободна траектория. Но навлизането през атмосферата, когато се нагреят до над 1000 градуса, това вече е много диво. Редовно навлизат мисии с астронавти от Международната космическа станция, но те навлизат с 25-6 хиляди км в час през атмосферата. Навлизане с 40 000 км в час не е правено от мисията Аполо насам. Никой не се е нагрявал толкова, никой не е навлизал толкова бързо през атмосферата от тогава насам. Какво стана с двигателите? Запалиха ли ги? Не!
Защото те са по такава траектория, по която не се налага да се включват двигателите. Те само обикалят около Луната, те са много бързи, тя не може да ги задържи. Те се разминават с нея и почват да падат обратно към Земята, защото пък не са достатъчно бързи, че да излетят надалече от Земята. Те, че те падат по безплатна траектория. Free Return Trajectory. Така. Колко хора общо са заети по време на мисията, както и от контролен център, така и от някакви други точки на ангажимент? Част от причината мисията Артемис 2 да отне толкова много време е понеже, като казвам корупция, се има предвид, че НАСА се стреми да запази работни места, да има във всички щати, за да може тези работници да гласуват за правилните конгресмени. Тъй, че максимално много хора са ангажирани с тази мисия от началото до края и с създаването на ракетата. Колко човека точно участват по време на самата мисия и отговарят за някаква комуникация с кораба, може би са стотици души. Но ако включим и строенето на ракетата, вече са десетки хиляди гласоподаватели. Гласоподаватели е важно уточнение. This current attitude maneuver helps charge the solar arrays and batteries aboard Orion that will power them. Възможно ли е теоретично в бъдеще да използваме квантово заплитане за мигновена комуникация с далечни мисии? За съжаление, отговор за това е не. Това е доста популярен мит. Аз не знам как да го развенчаем. Не би могло. Квантовото заплитане може да ни помогне да разкрием информация, айде така го кажем, да разкрием информация, която вече е била придвижена със скорост под скоростта на светлината. Едно много кратко обяснение. Ако имам две ръкавици, лява и дясна, ги сложим в две кутии и ги скрием, не си личи коя каква, и раздалечим кутиите. Едната е на Нептун, другата е на Земята. Ако вие сте на Нептун и погледнете, лява, ще знаете, че тази на Земята е дясна. Вие ще научите нещо за случващото се на Земята мигновено. Обаче, ние така не може да си комуникираме, защото веднъж като ги проверите и работата приключва. Това, което се разпространява като мит, е, че сплитането си остава между частиците и ние едната може да си сменяме да е лява, дясна и това ще смени и другата и така с морзов код може да си комуникираме. Това не работи така. В момента, в който си отворите кутиите и видите, че тази примерно е лява, другата е дясна и тяхното сплитане изчезва. Сега, процесът е квантов и става въпрос за спин на частица, който е върху сфера и ще е в определена посока и ние го измерваме в едно направление, излиза или плюс или минус единица спина. Да, по-дълго е. По-сложно е като обяснение. Действително процесът е по-различен, но в крайна сметка се свежда до това, че не може да сменяме едната ръкавица да е лява дясна и другата сменя на Земята мигновено. Не работи така. Невъзможно е. Но процесът действително е друг и това е просто нагледно обяснение. Така. Момент да видим какви други въпроси сте задали, ако сте задали. И ще си лягаме. Wet Dress Rehearsal не са криогенни тестове, ами са тестове, в които има гориво. Горивото обикновено е течно или поне е студено и води до скреж върху ракетата. На Мъск по-бързи с ракетите, няма ли да пуска до Марс. Скоростта на ракетите се определя от траекторията, която искат да достигнат. Тъй, че и на Мъск и на всички други, които искат да изстрелват примерно Starlink сателити или подобни на такава височина, а такива сателити има много, все са еднакво бързи, иначе ще отидат на друга орбита. Тъй, че не само по-бързи ракетите, по-товароподемни са и по-често могат да се използват спрямо повечето ракети. Изпокарахте се за нещо друго, аз гледам да не го коментирам. Така. Аз мисля, че моята позиция е ясна. Най-малкото бил съм на протеста против това, но ще има ли квантов интернет и не може да се ползва мигновена връзка с Луната и Марс? Не може. Причината горе-долу я обясних преди малко. Добре, хора, няма да надвишим скоростта на светлината, нито да изравним с нещо с маса. Абсолютно вярно. И с това, може би да приключим. Астронавтите вече се връщат обратно към Земята. Това беше. Благодаря много на всички за невероятната възможност да съм
човека, който се вас да представи на български пред нашата аудитория с нашите специфики на нашето общество, мисията Артемис 2. За мен, макар че все още предстои кацането, за мен това беше все пак пиковия момент, докато се близо до Луната. И с това ще ви оставя за тази вечер. Благодаря на всички, че гледахме заедно. Беше страшен кеф. Лека нощ, добро утро и до скоро.